Окей, за тези от вас, които не са запознати, Syberia The World Before е голямата игра от поредицата Syberia по авторство на Бenoit Sokal, който принцип се занимава с комиксово авторстване, но в случая говорим за игри. Едни от любимите ми на мен са Syberia 1 и 2, третата излезе преди известно време, не е кой знае колко добра, не я препоръчвам, standalone няма нужда да играете. Пролога го стримвах на живо, има го в YouTube канала ми. На живо, т.е. Release Day footage имаме, който беше много бъгъв. И сега естествено Release Day започваме по стечение на обстоятелствата, точно днес се пада по стрим ден и новата Syberia игра. Струва ми се, че е малко по-силен звука, така че ще я намаля мъничко, за да може да не ми се налага да се надвиквам с нея. За момент съм я пуснала на High Quality, като в никакъв случай не мога да я пусна на максимума на моя стар лаптоп. Но така, имаше вече един малък апдейт за играта от 80 и няколко мегабайта. Предполагам, че вече са започнали да оптимизират някои неща, които са счупенки. Тествах играта, върви, би трябвало всичко да е окей. Виждате, имам малко играно. 11 минутки съм тествала. Няма да казвам нищо по темата, но върви много по-добре от пролога. Здравейте, пиано! За да не губим време и директно да се пускаме в играта. Пускам Dana Roze, виждаме. И пускам директно от втория профил. Нова игра. Затаяваме дъх и започваме да гледаме. След като се лоудне, разбира се, което става бързичко. Както знаете, по време на постпродукцията на играта, автора Бенуа Сокал почина. Това, не знам, много от вас ще изглежда еднакво с пролога, защото наистина интродукцията е същата като в пролога. Здравей, здравей! Здравейте на всички други, които сте се появили сега. Много ясно се вижда как са оставили Аксан Circumflex в Бенуа и първото име на автора в In Loving Memory съобщението, докато в тази предварително изготвена анимация не е останал Circumflex. Това е 22-ката от софийските трамваи. Както забелязвате, оптимизацията поне на тези сцени, които вече сме ги тествали, с пролога изглежда перфектно. Нямам никакви оплаквания, дори дима се движи много добре. Но ще видим, като излезем извън сцените, които вече са тествани с пролога, какво ще се случи. Много тъжен поглед има нашата прелесна нова главна героиня. Тя е успоредна главна героиня. За тези от вас, които не са видели последния трейлър преди излизането на играта, всъщност ще се занимаваме като Кейт да разследваме миналото, като много от локациите, на които ще се помещава действието, ще бъдат споделени за двете героини. I need to hurry. Frau Beckmann said she will be waiting for me on the square at the top of the main street. Big day today. Hey, Dana? Afraid so, Herr Baumgartner. Резолюцията е 720, защото хората се оплакаха, че когато стримам на 1080, се получава проблем, защото нямам контрол за качество. Ето тук вече бъгва.
Естествено, стълбите! Флешбеци към Syberia 3, които 2 часа и половина не можах да накарам Кейт да вземе ни стълби. Oh my goodness, they must all be waiting for me on the square. Да, Дедли, моля те, не ми напомни. Виждам още едно нещо за поглеждане. По време на приключението понякога ще се снабдиш с допълнителни цели. Нямаш задължение да ги завършваш, но ако го направиш, ще те доведат до интересни допълнителни развития и съдържания. Има и предвид, че активни допълнителни цели ще бъдат изключвани, ако прогресираш с главната история преди да ги завършиш. Така че стой на щрек и не се притеснявай да излезеш извън основния път, за да видиш какво те очаква там. Not bad at all. I wonder if Papa would sell it in his shop though. Не мисля, че баща ти би я продавал. Всички се сещат да дойдат на стрима с Сайбирията. The ghetto. Mama and Papa often talk about it when they think I'm not listening. They say that more and more Vaghens are being forced to live here. Anyway, I better not hang around or I'll end up being late at the square. Дали наистина има опасност да закъснеем? Съмняваме. Goodness, a rock? Oh no, vandals. Are you all right? None for the worse for wear. What worries me Горката is it's getting worse книжарничка. every day. That's what my father says. Never mind, eh? Always look on the bright side. At least, it's prompted me to make some repairs that I've been putting off. Do you know who did this? I've got a good idea, yes. Good for nothing hoodlums. I see who you mean. They only feel big and strong when they're together, though. Right. Нещо People like that на Дана и се Can закача be с тях. dangerous when they're driven by Мисли да ги lightning, вземе one by one, да ги отдели especially от when групата it's и да based on ги hate заколи. and Заколи? rejection of Да. other cultures. And they hold no love for Vagharans, that's for sure. От пролога знаем, че My Дана parents също от and I тази, are този Vagharens. происход. Well, Знаем, in че that case, баща й I държи wish you галерия, well. магазин за изкуство, Troubled times are these, young lady. по-точно. People like us. Което също беше подсказано и като погледнахме картината на Ah, пътя. По enough пътя. talk of nastiness. Ah, Явно вагараните са много I see you're начетено carrying a артистични music личности. case. Would you be the lucky young lady who's to enchant our ears this year? I am. And I should go. It's nearly time. Well, let me congratulate you first. Music is one of the few pleasures left to us nowadays. So, thank you, Fraulein. Thank you for spreading it around. Would you like to do me the honor of writing something in the cement before you go? Разбира се. I'll add the date like they do in Hollywood. It's all the rage these days, you know. Холивудска Well, звезда. Unless you're worried, it would make you late. Чак толкова. All right. I will. Here you go. Айде сол ключ. За сега играта върви очудващо добре. Ah, perfect. A bass clef. Drawn ключ, by the извинете. hand of a budding virtuoso. Very fitting considering what awaits you on the
square. Thank you, mein Herr. I really should go now if I don't want to be late at the music academy. I'll be listening from here. Thank you. Goodbye. Супер. Is it that late already? Frau Beckmann will kill me if I don't get to the square on time. Ние сме почти там, няма проблеми. The National Socialist Party of Ostertal. Намираме се в I think that's what Остердал, Papa calls за the който brown пита в чата. shadow. Nothing but yobs in uniform, according to him. I'd better not hang around here. Приличат малко на Дарт Вейдър тези човечета отпред. Damn bloody Vaghen. Нищо чудно, че не са да слушат музика. Имат други ценности. Айде по-бързо да е. Нищо, поне качва стълбите. Не мога да се оплаквам. Зум... Канадишен баре. Баре? Сега ще има супер яката сцена, която ме влюби в играта от пролога насам. Просто това толкова Syberia тази сценка, че направо. Срамежливо Guten Tag, стъпваме. Frau Beckmann. Ah, Fraulein Rose, there you are. A few minutes more, and you would have been late. Please excuse me, Frau Beckmann, but I was delayed on the way. May I have your convocation notice? Keep your sheet music for the concert. It's your convocation notice I need. Окей. Thank Това е you, май Fraulein ново, Rose. но не си спомням Now, как изглеждаше на remember, пролога. performing at the annual spring concert is a great honor and rewards the best music academy student of the year. So it is imperative that you show yourself worthy. I will do my best, Frau Beckmann. The piano is ready. Make this day yours, Dana Rose. Толкова е мила преподавателката ни от музикалната академия. Сега би трябвало да има пъзълчето. Здравейте на новодошлите, здравей Крас, здравей Стефич, мисля, че на теб не ти казах здравей си, Коман. Иначе качеството на играта в момента е на high quality, което е второто най-добро. Оле, то е inverted. Окей. Once I've activated the piano, everything will be ready to go. Съжалявам. Малко ми е неудобно в момента. Everything's ready. All I need to do now is arrange my sheet music and begin. No, it is a new game. It is a new game, Crass. It is the fourth installment. It just begins with the prologue that I streamed earlier. Сега само ще се наслаждавам. Дано не забие.
ето ги птичките. Не, къде са птичките са малко? Мгм. Мгм. Ето ги. Имаме зодиакалните знаци от западния зодиак. Iron Tiger Area. Сега отиваме към Кейт отново. И явно играта ще започва с пролога. Нямам проблеми да го изиграм още веднъж, този път без забиване. Определено изглежда сякаш имат да поработят върху текстурите на играта, някакси не изглеждат съвсем така плаващи достатъчно. Дневник. Може да се съветваш с дневника си, за да получиш напомняния относно предходни събития. Дневникът също ти дава и достъп до целите и документи или предмети в инвентара ти. Може да натиснеш бутончето, което прилича на книжка, за да стигнеш до дневника. Не виждам някакви разлики, ако трябва да бъда честна. Кодекса на поведението. Кодекс за поведение. Не се чете много добре руския. Но пък за сметка на това може да погледнем преводна. Катюша Спиридонова и Кейт Уокър. Аз, знаете, много добре имах една теория на тема това, че Катюша и Кейт всъщност са един и същи човек по някакъв начин. Защото Катюша реално е Кейтлин, а Кейт е съкратено на Кейтлин в някаква степен. Някаква такава conspiracy theory имах по темата. Така, според правилника, цвета, който е посочен за екипа им, трябва да бъде винаги видим, независимо къде се намират вътре-вън, и следват наказания, ако не се съобразят с това изискване. Извличането на сол, квотите трябва да бъдат изпълнявани ежедневно. Ще има наказания за неизпълнение. Извличането на солнова кост или патриотични реликви трябва да бъде докладвано на член, щатен член от персонала незабавно. Всяка вид несъобразяване с това изискване ще бъде наказано. Трябва да уважавате и да се подчинявате на регионалния менеджер, също както и на всички членове щатни от екипа. Ще има наказания за неизпълнение. Храната и почивката са привилегии. Всяка вид неправомерно използване на тези ще бъде
считано за несъобразяване с правилника и това ще бъде наказано. Всяка клетка е с привилегия от 5 литра вода на ден. Всичко, което превишава това, ще бъде считано за несъобразяване с правилника и ще бъде наказано. Интересно, интересно. Оправили са допето на Кейт определено. В пролога ми се струваше, че беше малко по-слабичко. What are you gonna do now, Kate? Jeez, can't believe it's been almost a year since the militia sent me here. Gotta get out, move on, whatever that might be. But how, though? No news from outside, nothing. Does anyone even know I'm here? For Christ's sake, someone must be looking for me, mustn't they? Mustn't they? Обаче много ясно си личи вече актрисата, която оригинално звучава Кейт Уокър, звучава и в тази игра. Много си личи колко остарява жената. За съжаление не отива на героинята, ама хич този глас. Хиляди извинения, нали? Сигурна съм, че много хора ще се накефат на факта, че са запазили актрисата, но не е моето нещо. Наблюдаването на обекти от всеки ъгъл ще ми даде полезна информация относно техния произход или начин за използване. С десен клик ги въртим. Добре. Това е на Катюша перцето за китара. Явно е била в група наречена Beast. Имаше такова нещо и в... Какво е това? Какво е това? Katyusha's punk group. Would love to have seen them. Поема на Пушкин. In the depth of the Siberian mines, keep your proud patience. In the depth of the Siberian mines, your sorrowful labor and great ambitions of your thoughts will not be wasted. Hope the faithful sister of misery will wake up your courage and amusement. In the dark underground, the desired time will come. Love and friendship will come to you through the somber gates. As my free voice reaches you in your miserable halls, heavy locks will fall down, prisons will crush, and freedom will greet you gladly at the door, and brothers will give you the sword. Александър Пушкин. Така, сега, как се казва това, за да го намеря на български? Пушкин, поема. Това може и просто стихотворение да се води доста кратко. Тежки. Да пробвам с някаква думичка. Затворник. Я да видим дали е това. Не е това. Така. Сибирски мини. Интересно. Сибирски руди. Чакайте малко. В дълбините на сибирските руди се казва. Сега ще го намеря. В дълбините на сибирските руди. Само анализи ли има? Да, хубаво мисля, че го намерих. Сега ще го прочетем и на български. Само да го зареда в друг формат.
В дълбините на сибирските руди запазете гордо търпение. Твоята скръбна работа няма да бъде загубена и гибел висок... не, това е някакъв Google Translate. За съжаление. За съжаление. Не мисля, че има достъпен български превод, освен Google Translate, така че няма да го правя. Това нещо. Нямам и на Пушкин стихотворения вкъщи, така че няма и да го търся за така. Водълбини сибирска и руд. Да, то е буквален превод направено. Така, продължаваме нататък с играта. Искаше ми се да мога изцяло на български да ги имам тези неща, за да ми е пълноценно за стримване специално. Тук няма нищо. Огледалото беше активно преди, но може би след разговора с Катюша става активно. Тази част... I better freshen up first and see how Katyusha is. I'll pick up my gear up. Better not hang around getting ready. Simona isn't the worst guard here, but best not get her back up. Така, Симона, значи е добра гледна точка на... Тя каза, че иска да се фрешне ап, но в момента не е активно тук нищо за фрешване ап, така че ще продължа с дамата. Дали са двойка, повечето хора смятат така от хората, които дискутираха играта по-рано. I feel like I've been run over by a tank. You okay? Sure. Digging an assault mine 12 hours a day in the hope of finding a fragment of ivory? Couldn't be better. Don't let it get to you. Maybe I'm a fool, Kate. Maybe I should have listened to my folks. If I had stayed in line in the National Choir like a good little pawn instead of forming an anti-establishment punk group, I would not be here now. I'm glad I've got you, though. Listen, Katyusha, we're going to get out of here, right? Yeah, right. If you say so. Това, което забелязваме, че са си направили труда и са попроменили малко визиите на героините, за да не са толкова еднакви. Don't remind me. They say it's really tough. Isolated with no rescue party on hand. Which is crazy, because it's the worst gallery for cave-ins. We should get going, Katyusha. I mean, what if the guard catches us slacking off when we should be ready? Who? Simona? She's no altar girl, but she's not the worst around here. True. But I will be ready in time to leave. I just want to get all the rest I can. Come on, Katyusha. Да, Блокич, аз хванах какво говориш. Мисля, че не е толкова далече, но нолички се прави на ударно. 5 minutes, no more. Da? Да. Но пак си мисля, че за съжаление не е толкова интересен аутфита. Искаше ми се да имам причина да направя косплей най-сетне на някоя игра в този жанр. Внимай да не си измиеш синьото от главата. Аз имах, между другото, много сходно кожено яке, само че не беше кожено, не беше същата форма, беше лампскин, едното беше обърната лампскин, а отвътре беше пупкавата. Пак такава яка голяма. Имаме сърцето на Оскар все още с нас. All Oscar's data inside. I was lucky enough to steal it from the militia soldier who picked it up at the frontier between Baranur and the Yakast. I just need to find a compatible body for it. That is if I ever get out of here.
спокойно ще There's си тръгнеш. all Oscar's data Само inside. повтаря добре. I was lucky enough to steal it from the militia soldier who picked it up at the frontier between Baranur and the Yakast. I just need to find it. Don't worry. I'll be ready by the time Simona turns up. Don't forget your gear. We'll need it in Gallery C. Don't worry. I'll be ready by the time Simona turns up. Better not hang around getting ready. Simona isn't the worst guard here, but best not get her back up. Виждате как и Let's stay close, Katusha. някой път обувките им пропадат в пода. Някои части от лицето им се отварят за небитието. Team Blue! Hey, you've got mail. It's for you, Amerikanska. Thanks. No stalling you here. You got 5 minutes to see what's inside. Or else a less friendly face will come to get you. Да, абсолютно така прозвуча американска. Американката! Ева си вземи багажа. Така, бордова карта за Ню Йорк. Не мога да я върта. This melody belonged to my mother. I used to play with it when I was a kid. Това е мелодията на играта, както и мелодията, която изсвири Дана по-рано. Много красиво изобретение. Olivia Foster, New York. What could she have sent me given our dispute after my leaving with Hans? Strange. What? August 23rd, 2003. Dear Kate, wherever you are now, despite the sad news it contains, I hope this letter reaches you in time for you to make preparations to return to New York. Your mother, Sarah Walker, passed away last night at Mount Sinai Hospital. She had been doing poorly for several months, and her death was no doubt a release. The funeral will take place Thursday, next week. We pushed back the ceremony so you can be with us. If I'm not mistaken, returning to the United States means you run the risk of having to answer to the law. Sometimes it's better to pay your debts to society instead of being forever on the run. And for once, just put aside those senseless, adventurous pretensions of yours. They've already cost you your friends and family. I beg you, Kate, please come back and say goodbye to your mother. Call me so we can organize your return in the best conditions possible. I've enclosed your mother's pendant. According to her, you used to love the mystery of its melody. I promised her I would send it to you. Call me for the sake of what's left of our friendship. Olivia, 212-359-1519. Защо би го произнесла 1519? А сега е идеалният момент да блокна този очарователен пичага, който пуска рекламки. Абсолютно съм съгласна с теб. Връщаме се при Дана. Ваген, Брюке, дер нещо. I'm so proud of your concert on the square at the Academy of Music. We shall find a pretty frame for your diploma. Thank you, Mother.
Once you've finished your studies at the Academy of Music next year, you'll be able to start higher education at the Paris Conservatory. Won't she, Anton? Of course. Of course. Then, my darling, you'll become a great concert pianist. You make us so proud, doesn't she, Anton? Of course. Of course. So proud. I really do want to become a concert pianist, but the thought of leaving Papa, you, and the house to go to the Paris Conservatory doesn't exactly thrill me. And Малко it's да я perhaps страх. not such a bad idea for you to move away from Vaghen. Times are hard at the moment for people like us. I do worry about your health still. Thankfully, Herr Gustav agreed to take you on at the mountain refuge this summer. Oh, yes. The mountain air will do you a world of good, my dear. By the way, did you write to Herr Gustav to thank him? Oh, well, I was very busy rehearsing the concert, you know. The gentleman is offering you a job, Dana. Thanking him is the very least you can do. Yes, Mother, I'll do it right away. Не разбирам стила с очите. Много са жабешки всичките. I ought to put these away before I lose them. The Hymn of Vaghen, my favorite concerto. Maybe I could use it to write my letter to Herr Gustav. It's Не може да stuck. ги тръпни. Papa really ought to tidy up. Мой скъпи Антон, получих картините, имайки предвид качеството и мога само да те поздравя на това, че, за това, че си успял да ги вземеш за толкова добра цена. Вече мога да видя как ще намерят купувач измежду моите американски клиенти и ще получим добра възвръщаемост на малката ни инвестиция и то съвсем скоро. Говорейки за по-лични неща, исках да ти благодаря на теб и прекрасната Лена за съобщението с подкрепящи слова, които включихте в пакета. Докторите изглеждат оптимистични относно възстановяването на Мириам. Смятат, че тя ще се върне отново на крака това лято. С минаването на всеки нов ден, аз съм все по-изумен, че толкова силна жена ми отдаде честа да бъде моя съпруга. Както и да е. Няма да крия от теб, че и двамата сме изключително... се чувстваме доста разтревожени. Въпреки медицинската история на Мириам, този шарлатанин obstetrician, как е на български, не знам. Лекар. Ни остави с доста високи надежди, че тази неочаквана бременност ще се окаже всъщност здрава. Макар че беше доста трудно за нас да вземем такова крайно решение, решихме да не рискуваме последващи разочарования в бъдещето. Това се отнася и до личното физическо здраве на Мириам, както и трябва да кажем нейното и моето психическо. Представям си, че това, което ни е останало, е да се научим да живеем с идеята, че ще остарем сами Мириам и аз без деца. В такива обстоятелства, скъпи мои приятелю, ти ще разбереш, че всеки ден, който ни е даден от Господа, ние се чудим относно какво остава да правим тук в Остерхал, докато звукът на кафявата сянка и обувките й може да се чува все повече и повече по нашите улици. Това са някакви военни нацисти, вероятно. Мириам и аз, вероятно, ще сме по-насигурно от другата страна на Атлантика, където, както знаеш, имаме ползи от доста сериозни професионални взаимоотношения
и приятели на добри места в нью-йоркската общественост за изкуствата. Във всеки един случай, моля те, знай, че ти и Лена, както и вашата подкрепа, отива директно в нашите сърца. Това е още по-нататъчно доказателство, че лоялността, която ни свързва, е единственият лъч светлина в този изключително тъмен момент в взаимоотношенията ни. Благодаря отново и на двама ви. Така, Адам. Доста добре са им анимирани лицата. Като цяло изглежда добре картината. Изображенията изглеждат добре. Не. The diploma Frau Beckmann gave me after my concert on the musical square. Thank goodness she 1937. didn't mention I almost arrived late. Представете си в дипломата да й пише... чакайте, може би трябва да прочета. Тя е ректорката даже. Herr Gustav, my future employer. Thanks to this summer job, I'll be able to help Papa pay for another year of schooling at the music academy. Госпожице Роуз, щастлив съм да съобща, че съм избрал вашите документи за сезонната работа това лято в зоната, за която отговарям. Вашият договор ще започне в понеделник, 5 юли и ще приключи на 31 август. Очакваме това да бъде много заед период в бизнес отношение. Ще приветстваме група учени, които са дошли да се упражняват в планината, докато преди да тръгнат на експедиция на изток. Вашите дневни задължения основно ще се състоят в това да сервирате по време на храненията, както и да допълвате останалата част на екипа чрез поддръжка на земята и прилежащите сгради. Откакто прочетох вашата автобиография, че вие сте ученик в музикалната академия, също така бих искал да ви помоля и да изпълнявате на пианото в някои от вечери. В допълнение ще бъдете нахранена, ще имате подслон и ще можете да се перете по време на престоя си по работа. Очаквам с нетърпение пристигането ви и се надявам и ви пожелавам отличен край на учебната година. Менеджер на Силбърг Шпигел Рефюдж Густав Ренер. Завършил е трети курс в музикалната академия през 37. Не знам дали трети курс е финалния или не. Така, искам да разгледам още някои неща преди да напиша писмото. Прекрасни рамки. Много хубаво. Който е гледал пролога или записа на изиграването в YouTube, знае, че тези картини имат отношение към играта. Тази картина, особено с бялата си рамка, много ми напомня на една, която седи в дневната в къщата на баба ми и дядо ми. Само, че тя е с малко по-висока планинска предна конструкция. Има ни малки къщички или палатки, или какво бяха, не мога да се сета. $30 или 30. Ами, последно, когато бях проверяла в речника на Бана от 2012, който не знам дали все още е последния, бяха станали дублетни.
Papa, could your pen be a Vorarlberg automatons? These machines are incredible. Знаем всички кои са Vorarlberg, нали така? Производство на база Vorarlberg автоматони, произведено във Франция. Дали сте доволен собственик на Vorarlberg автоматон? Помнете, че имате доживотна гаранция. А ако имате нужда от замяна, поправка или връщане на парите, моля пишете ни с адреса, който е посочен на вашата гаранционна карта. Кои сме ние? Да, и аз знам, че 30 е правилно, но бях проверявала, че са дублетни в някакъв момент. Може и вече да не са, може и да са, не знам. Намираща се във Валадилен, в Френските Алпи, Vorarlberg са най-новите технологии, когато става въпрос до прецизни механики. Нашите иновативни автоматони са признати през из цяла Европа и са въплъщения както на качеството на нашата работа, така и уважението, което показваме към нашите клиенти. Смятаме, че нашите с това, което създаваме, трябва да бъдат трябва да има вътре в себе си това je ne sais quoi, което ще ги направи уникални, истински и с частица душа вътре в себе си. Ваген и ние. Въпреки, че ние от Vorarlberg компанията се гордеем с това, че имаме близки взаимоотношения с всички наши клиенти, също така поддържаме още по-силни взаимоотношения с Ваген и хората тук. Защо сме толкова близки? През едно от пътешествията си, нашият главен инженер, визионерът Ханс Vorarlberg, е разкрил един Ваген, който е разрушен от един зловещ, ужасяващ пожар. Господин Vorarlberg се преместил. Господин Vorarlberg е бил изключително потресен от тази ситуация. Заради това е направил нашата фабрика част от опитите да реконструираме и механизираме града. Реставрациите към вечната му красота, докато го изтласкаме в модерността, благодарение на най-новата технология за автоматони от работилниците ни. Прекрасно. These were all very interesting readings, but I should get back to writing the letter now, or Mama will get cross. Papa is so untidy. No pen here. Тя просто си търси писмото. О! Papa's pen. Perfect. Взимаме го. Няма да е смоливче. Papa is so untidy. Добре. You could close the drawers when you're done, little Miss Nosy. Разбира се, татко. Я да видим другата картина. Това са косачи. Жътвари. Жътвари! Можем да говорим с тати. Тате, стига си работил по тази рамка, обърни ми внимание. Dana Puppet, I'm busy right now. Окей, няма проблеми. Нещо Don't си forget говорим to с be мен. very polite towards Herr Gustav. Добре, я ще пишем. Herr Renner, I would like to thank you for... Don't, Anna, it's too dangerous. Oh my! Тя верно скочи What обаче. in the name of... Аз ви казвам, тя иска да ги отцепи от групичката и да ги тейкне down one by one. Не на колена в стъклата, бе! Глупава Dana, ли darling, си? no, no, give it to me, please. Обаче тя слуша така. Oh my goodness. What does it say, Father?
It's nothing, Dana. Nothing but spite. Will they ever leave us in peace? Come on, Lena, my dear. Hey, come on. Look at me. Don't let it get you down. Huh? Or we'll both end up in Paris with Dana. Ужас. Верпис е Piss off out of here, you filthy Vagarans. Horrible! И с това приключваме тази сцена. Все още сме в пролога, който цъкахме. Да видим дали са оправили механиките в мината, от които аз лично се оплаках като доста абсурдни. Особено частта, в която аз като човек понечих да махна спирачките от количката. Героинята ми отказа да ги пипне. Трябваше да проведа някакъв тъп разговор или нещо такова. И след това да ги пипна. Такива неща не харесвам. That's it. I'll get started working now. You push the cart closer and come dig next to me, okay? I'm very sorry, love. But we'll have all night long to cry. Ах, ако имах пиано до мене. Така. Ню Йорк. All dented. A fitting metaphor for all of us in here. Не, пак това са направени. Oh, hi Chris. Yeah, we're still in the prologue. It seems like we start off with the prologue again, the free demo that they released earlier. So, yeah, once we get through this, I'm gonna have more opinions, but currently it's perfectly fine. It runs much more smoother than I expected, and they've definitely touched up the appearances and everything else. But at the same time, they have kept more the technical stuff that I personally didn't see a reason for. So, for example, that they don't let me fix the brakes before the character observes the object. It's only logical to me personally to push off the brakes first. They're not letting me do it. But yeah, anyway. Not gonna complain that much. August 23rd, 2003. You didn't say goodbye.
She asked for you. You did She was scared. Не виждаш жабешкото в очите им. Ами, прекалено са големи за лицата им. Прекалено са изпъкнали, нямат достатъчно облеченост клепачи. Забелязва се основно в анфас, когато ги гледаме всъщност. Yeah, the ass is great. The ass is great. I agree. Can't wait to see a male one. Sorry, I didn't see. Hey, look! Лук? Кой иска лук? Let's go and see. Тази е като малко дете обаче, нацъкли се супер много и такава. Get to work. That could be our ticket out of here. Let's check it out. Nah, not really. It doesn't look like it's working. Not in working condition. Oh my god. Тук на тази сцена беше единствен момент, в който в пролога вървеше добре дупето и изглеждаше добре. Докато сега в момента в играта всичко е перфектно в това отношение. Ето ги ти жабешки очите, изобщо не изглеждат съразмерни за лицата им. Нямат очертания, нямат много неща няма. Still looks pretty strong. Хубавото си е хубаво, но прекалено малко мъжки има наляво надясно по игрите. Надявам се да подобрят количествата за в бъдеще. Тук знаете какво ще видим. Good grief. Очарователно. Очарователно. Jeez. Обаче лицето му е почти на череп, но ръцете му са ръце. Jeez. И му расте нещо естествено в рамото. Божинка. Kate, what are you doing? There's a dead body inside. Leave it alone. You'll bring us bad luck. You get back here. Малко са на брой, малко са на брой. На Данте, примерно, и в DMC Devil May Cry поредиците имат добри допета мъжете. И то не е толкова фокусирано, както в случая. What happened here? Какво е станало? Военни? Изпозастреляли са се. Какво да е станало? Wow, that's deep. Can't even see the bottom. Yeah. And it means the tunnel on the other side is cut off. Must be the way out. I can see the light at the end. How do we get across that? I'm sure there's a way. Сега ще покажа. Follow me. I have an idea. Кейт обаче много е умряла. На Кейт много е умрял фасона. В 1 и 2 имаше много агресивна личност. Характерът й беше буен, екзалтиран, желаше да разузнава. Нещо са и го убили. Искаше да предприема рискове. If we build up enough speed,
We should be able to use the height difference on the edge of the precipice as a takeoff ramp to get to the tunnel on the other side, and then get to the surface. Sure, that is if you can get the thing started. Don't worry about that. Back in the days with my band, I always used to repair our old van on tours. Okay, but wait a second. First, I want to take a closer look at these bodies and maybe figure out what happened here. Обаче изведнъж не се притесняват какво ще стане. Full tank of gas. And it looks as if they were headed for the exit tunnel. It's like they were ready to head out. Looks like they were in a hurry, judging from their position. Нещо друго има ли тук? Оп. They were shot. In the back. Може да отпред, това може да са изходни рани. Къде са Looks толкова like сигурни? Second World War uniforms. They belong to the Brown Shadow, the fascists who triggered the war before they herded up and massacred millions of innocent people. I wonder how a bunch of World War II fascist soldiers ended up here. Right. And who killed them just as they were about to ride out of here. One thing's for sure, though. We've got to give this motorbike a try. What? What are you saying? You mean you want to jump over the ravine? Exactly. But the keys aren't on the bodies, I checked. They must be somewhere inside the train. You go and find the keys while I take a look at this motor. Will do. You'll be okay? Don't worry, love. I'm sure this beauty and I, we're going to become best friends. Дали имаш време преди Симона да дойде? Айде, Мац. Това го прегледахме. This carriage is more luxurious than the other ones. Maybe a Защото че там. dignitaries? Сега ще видите картините в днешни дни. More bodies. Looks like they were shot dead while they were eating. И не само. И попивали. What the heck happened here? Добре, How не in the world повтаря. did those bodies get here? Let alone the train. Мисля, че имаш още едно нещо за observation по-рано. От другата гледна точка. Му трябва да я хвана обаче. Може би тук? Не ми позволя се завърта. Няма да стане. Картините са в заключения вагон, така че първо трябва да стигнем до там. Определено върви много добре. Хинт бутон, аз не ги изключих. Аз мисля, че ги изключих от настройки. Момент, само да проверя. Хинтовете са изключени, точно така. Sorry, whoever you were, but I need to do a quick search. One last drink to work up some courage? That must be the shooter. Let's search somewhere else. Nothing interesting here. I don't think I can make any use of that. That must be the shooter. Добре, нищо ново. Вижте как са го направили така, че дръжката да е дръпната точно толкова, че пистолетът да се намести в нея, до нея. One last drink to work up some courage? He wore stripes. Shot himself in the head. Awful. Whoopsie. Well. Things like this happen. Извинявай. Само да погледнем нещо, дали има интересно тук. Nothing interesting here. Разбира се, може да има ценни книжа, акции, Let's search somewhere else. лични документи. Brown Shadow Emblem. The distinctive symbol of the Brown Shadow fascists. Many Да, countries have прозореца banned от външната it. страна ми Just казва, fine че by това е me. по-готин вагон от другите. Кликнах го на тръгване. На идване по-скоро. Остана с главата. Мога ли да я погледна пак? Не.
4 април 1944. Няма да бъда нищо повече от турба кокали, докато дойде времето, когато ти, който и да си прочетеш това писмо. Всеки ден съм се учил на това да вярвам в татковината. И да изпълнявам задълженията си в името на нашия просветител, лидер. Не бих искал по друг начин да се случат нещата. Имайки предвид моите заповеди, успяхме да осъществим мисията си, да подсигурим влака на място, на което се бяхме разбрали, скрито далеч от ръцете на противника, както така. Обаче, имайки вследствие на свлачище, ни отцепиха от изходния тунел. Заради това ни осъдиха да останем тук завинаги с влака, така че висшите командване да може един ден да изземе тайните, които се съдържат тук. Това е благословие прикрита за нас, както под прикритие. Както червената армия от източния фронт наближава и много вероятно щяхме да бъдем заловени, така или иначе. По този начин поне нашата тайна е запазена. Нашите пехотинци са изключително нямат тази жар, с която преди работеха, и така за да ги спасим от това да предадат и да злепоставят в момент на лудост, ми се наложи да ги убия. Имам причини да вярвам, че в тяхното отчаяние те планираха да се опитат да избягат на мотора и да попаднат в ръцете на противника, както и да разкрият къде се намира влакът, за да могат да се върнат към свободата си. Скрил съм ключа за стартера. Така остава за мен е да изпълня задълженията си и в името на нашия лидер и нашата родина, така че това богатство да остане скрито, докато висшето командване е в състояние да си я прибере. Ваш майор Кристиан Сютър. So this brown shadow officer shot his own men and then killed himself to make sure the train was never found by the Allies. Whatever it holds must be priceless. Само секунда. Strange, the hollow shape. There must have... Easy. Ей го и ключа. One of the keys is still covered in blood. Must be the one for the motorbike. А другият е за вагона. Чакай, Маце! Имаме друга работа първо. Чакай! Не ви ли прилича на сред? But leave me to it and I'll see if I can get it going. If I can just get it to kick start, we might be home free. Okay, I'll leave you to it then. I'm gonna go search the train a little more. Maybe I'll find something useful for when we get out of here. Sure. Sure. The key to the carriage. No, I don't think so. Не е барака. Друг вагон е. Доста по-интуитивно се движат нещата, отколкото в демото. Оп, да. Не видях, че трябва да кликам.
хубави изражения. Общо взето, определено виждам напредъка. Ако това са правили с закъснението от оригиналния релиз дейт, ево. Kate, your chariot's waiting. Hey, what are you? Оле, Holy crap. Wow. This is worth a fortune. I can't believe it. This is gonna come in nicely when we're on the road, babe. ами очаквахме ги декември месец по-рано. Сега ще видим дали ще разпознаете A картините. masterpiece. The Brown Shadow must have loaded it during World War II. Аз даже бях приготвила стримове, бях хакнала за тях и обаче в следващия момент се оказа, че няма да има такива. It must be priceless. Now I understand why the Brown Shadow wanted to hide the train so badly. There's a veritable fortune in loot here. I hate to think what became of the owners of all these stolen objects. Какво? Насилвани, пребити, убити. Айде де. Това са на дана на бащата магазина 100%. Спокойно може сам да го е напълнил този вагон. Oh my god. О май гад! You gotta see this. Много си приличате. Yeah, it's pretty well done. I like Помня, the помня. color of the rock face there. Is that what fascinates you? No, Kate. There! Look! It's right under your nose. Но си е червен. Не вижда от него. It dates from 1937, apparently, but I can't make out the signature. Cola? Koba or something like that? Anyway, what's so fascinating about it? You mean you can't see? Take a closer О, look. такива хора много ги мразя. Просто кажи какво е. Sorry, you'll have to be more specific, Katusha, because I still can't see. Look again, there. The girl. She's your spitting image. Well... You really think she looks like me? Come on. You gotta admit it's incredible, right? Either way, I suggest you put it away. We'd better get going. It's amazing. Пропускам ли нещо? По-скоро не. Come on, Kate. You gotta admit she looks like you. It must be a sign. Hold it right there, girls. Опа. We've been spotted. All right. You've caught us. But take a look inside this carriage. The train is full of treasure. We could all escape with tons of it. Just look. Don't move. Тази има по-хубави очи от тях двете. Не знам защо. Мисля, има някои части, лигавици по околото, които липсват Listen при to me, тях Simona. определено. You've always been good to us, so why can't we help each other now? We'll be stronger Имайте together. предвид, че Кейт беше адвокатка, би трябвало да мога да убеди. Sure. You've been nice little prisoners. I have nothing against you personally. But
Why can't I keep the treasure for myself? I could leave this rotten prison. Nobody will know. I could even say you tried to escape, which wouldn't be a lie. Simona, don't! Don't take it personally. Не си I изкупат just need a вещите, change of добре. life. I think you can understand where I'm coming from. No. Да, остави пистолета ли, бе? Колко е непрофесионално. А то не и трябва и пистолет на тая нашата Кейт. Само ние останахме. Не съм сигурна, че така свърши пролога. My sweet Katusha. Oh, Kate. Poor Kate. Now you're on your own. Не мога да се сетя как With a свърши train пролога, full of много странно. treasure. Може би с тази, когато ги спипа. Don't talk. You need to save your strength. No, no point. Kate, Hush, Katusha. listen. That girl in the picture would have been so cool to go looking for her together, wouldn't it? Nothing's changed. I'm still taking you with. А тази ще има въображаема приятелка със себе си, gotta сигурно. go. You gotta go and find out before the guards come. Find that girl, all right? Kate, love you. Remember me, Kate. I'll close my eyes now. Еми, поживо поздраво. Опа. Сори. Сори. Да се надяваме, че Кейт знае как да кара мотор. Не успях да изпълня Inquire about the train. Нещо съм пропуснала. Goodbye, sweet Katusha. Някой си поръча мялкане. И команче. She'll get to live. Дай Only I пистолета. could have given Katusha the same chance. Дай пистолета. Вземи този пистолет, моя. Не ще. She'll get to live. If only I could have given Katusha the same chance. Айде, тръгваме. Ау, и мърка, не помислих, че мотора го издава този звук. Не може ли да качи тази страничната част или да вземе трупа на Катя със себе си? Аз бих я взела. Тук виж съм намерила лекар някъде. Давай, давай, давай. Давай. Ако няма да взимам трупа, махам кошницата. Няма причина да я държа. Зимата на 2004. Равновесие. Да, ако не знае как да кара мотор... Ма не, тя на скорост да го кара. Не би трябвало да има нужда от кой знае колко баланс. И сигурно кара велосипед. Правейки завой, оставя две дири. Третата гума къде отива? Ако върви нали, в права линия, нормално двете гуми на мотора да се застъпват, обаче когато прави завой по-неравно. Много красиво. Ми лайкс във въздуха.
Викаш... Yeah, exactly, Kraz, but I would rather... Няма пари за толкова с графика. Много красиво. Разкошно. Много ми харесва. На фона на тройката вече съм доволна, че дадохме пари за това. Казвам дадохме, защото играта купих с Twitch. Парички. Мюлер Ваген. Ето, остави кошницата. Решила, че няма време. Окей. Нещо разлаги току-що. Мисля, че окей. При мен е по-красиво, между другото. При вас са някакси по-остри цветовете. Надявам се записа да е с моята визия, не с та, която Туйчо показва. Малко повече сиво при мен и изравнява тоновете. Тя колко точно път ще мине с този мотор? Стотинки, извинете, стотички. Много съм зле. Не, тройката изобщо не е на нивото, дори да я сравняваме. Стотички. Много приятно. Ваген. Квартала на цветята през есента на 2005. Около една година по-късно. Ето тук вече не сме в пролога. There you are. Please excuse me, Frau Wagner. I was trying to decipher Back to this. normal. Is everything okay? Явно визията и държанието са били много повлияни от мините, в които работила. Müller shop you asked about. Thank you, Frau Wagner. Thank you so much. You're very welcome, dear. I'll be at the reception desk if you need anything else. Само секунда да проверя дали мога да фиксна малко изображението на екрана. Лично малко ме дразни колко по-остро го виждате. Така, мисля, че ще е по-добре. И така много светло. Още маничко ще си поиграя. Кое направи това, което аз направих? Оп, sorry. Още е прекалено светло. Опа! Не. Не това. Разкошно. Ето това е. Така.
По време на приключението, твоите цели ще бъдат записани в дневника. Може да да го отваряш, натискайки тази иконка. Можем да прочетем вестника. Биг Бек, че цветовата гама на стрима беше малко по-крещяща. Вагенер Post Kriegsböte in geheimem Salzbergwerk entdeckt. Нямам си ни идея какво означава тук, така че пускаме превода. Времето на войната, т.е. открити са обекти от времето на войната в прикрита тайна, по-скоро солна мина. Откритието и в железната тайга е едновременно шокирало активистите за права на човека и разклатило света на изкуството. Докладвали са, че полицията се е спуснала над нелегално подземно мероприятие, следвайки сигнал от бивш роб. Но не единствената изненада това, че е имало робски труд там. В една от галериите са намерили парен локомотив с няколко вагона, които са съдържали много ценни обекти от времето на войната. Липсващите произведения на изкуството и други ценни обекти на изкуството са докладвани като откраднати от кафявата сянка по време на Втората световна война. Откритието се оценява на няколко стотин милиона долара. Шефа на полицията Виктор Палински казва: операторите и надзирателите са задържани и мината е разглобена, пише. По-скоро вече не функционира. Робите са били идентифицирани и след кратък период на хоспитализация ще бъдат освободени към наследниците си. Според един източник от медицинските звена, много от робите са докладвали, че не са всъщност били там за миньорска дейност, свързана с соли, както първоначално е било известно, но всъщност са дълбали за слонова кост и странни артефакти. Полицията все още не е коментирала на тези доклади сведения, само твърдейки, че са в процес на разследване. По отношение на изкуствените произведения на изкуството, Палински е добавил: веднага щом нашия екип от специалисти по изкуствата е описал и идентифицирал откраднатите обекти, трудната задача ще бъде да ги върнем към техните собственици. Обаче Палински и екипът му може и да не трябва да търсят много надалеч за собствениците на много от тези обекти. Властите вече са получили стотици обаждания от хора по света, които твърдят, че имат доказателство за семейни ценности и изкуство, които липсват. Така. Защо си мислиш, че тази игра се развива в Русия? Заради Катюша и Симона, които бяха героини в флешбека на Кейт. Предполагам, че са разгубили някаква част от функционалните елементи, да. Right. Guess I'd better start looking for shops called Muller that are likely to sell art supplies. Така, искам да разгледам другите неща обаче. Можем да скачим нагоре. Спомен от първата Сайбирия, когато
бяхме нагоре по стълбите и там беше стаята ни в Now I get why they Валерилен. call this part of town the Flower District. Фикуси, микуци, всякакви неща има тук. It's very calm here. Still haven't bumped into any guests since I arrived yesterday. And that suits me fine. Oh, hi, dear. Hello. За сега не виждам какво да говоря с нея, така че ще се върна там, където имаме работа. И ти ще коментираш какво ще коментираш. Оу, това библиотечна такова ли е? Уоу, компютър. Автоматонен компютър. There must be 3 years worth of emails I haven't read here. Better do some cleaning up. Ah, that's better. Просто ги делетирали. Уоу! Я да видим дали са открили I Катюша. wish you could be here with me now, Katyusha. We would have found the shop together. Катерина Спиридонова е името, а Катюша е прякор, който е получил, когато е изпълнила изключително добре песента Катюша. Ясно. Да видим за майка ни информация. Oh my god, Mom was buried months ago. Няма реална снимка. Това ме изненадва. Това малко като ASCII е направено. ASCII, извинете. Postponed by 1 week, extra time for the news to reach her daughter. Ох, даже са написали в новините, че са отделили специално време, за да може да стигне новината до дъщеря й. Ха-ха! Между другото, познавам човек, роден на 28 август. Дори няма да коментирам. Шин в Англия често ли ползват dear като обращение? Абсолютно. Даже не съм сигурна, че знаят какво е значението на думата. The brown shadow е термин, който се използва да се опише вълната от национал-социалистически движения, които са заляли Европа в първата половина на 20 век. Първо е излязла наяве през 1920 в Централна Европа и след това се издигнала към властта в 1930-те. Впоследствие е спечелил и остатъка от Европа. Следователно, така се възродила Втората световна в допълнение на гражданските и военни жертви на конфликт, който се е породил от това. Расистската идеология на кафявата сянка е отговорна и за геноциди, които са довели до систематично и организирани смърти на милиони души. Тези геноциди са реализирани в систематичен и безжалостен начин, докато освобождението от Съюза не е настъпило. Грешка. Операционната система. Ваген в Остерхал. Столицата на Остерхал, малка държава в Централна Европа с популация от 9 милиона души. Това ли е малко? Те били ли са в България? Градът е построен по бреговете на реката Домбре, третата най-дълга в Европа,
и граничи с Алпите, които я отделят от Швейцария. Втората най-голяма германоговореща локация, град в света, Ваген е известен с историята си и произхода си, който датира до 6 век след новата ера, предполагам. Архитектурата основно повлияна от Арт Нуво, съсипан от огромен пожар в началото на 20 век. Ваген става механизиран по време на последващите реконструкции. От тогава предлага множество интересни неща, които са впечатлявали генерации пътешественици и туристи. Населението в момента изчислено да бъде около 1,5 милиона, е било подложено на доста сериозно, е намаляло значително по време на Втората световна война. Ваген, както и голяма част от Остерхал, целия всъщност пише, е анексиран от фашистите на кафявата сянка. Тези фашисти са осъществили преследвания към голяма част от местните общества, докато самото общество не е било разчистено по време на геноциди, които са се случили през цяла Европа по време на следващите години. Измерените жертви от вагерански происход е изчислено на около 100 000 души. Too many results to trawl through with a computer. Better off using the documents Frau Wagner brought me first. Добре, това е всичко, което имаме на компютъра в момента. Опасяваме, че когато свърша нещо смислено, играта директно ме праща в катсин. Тоест, предпочитам да свърша всичко преди да се захвана с това, което играта ми казва да правя. Сигурно мирише много приятно от всичките тези цветя и масивни мебели. Вау! Музикалният... площада! Те го реновират в момента. Най-важната дестинация във Ваген. Никой не може да каже, че е посетил града, ако не са поне отишли да видят един от невероятните механизирани концерти. Главна централна гара, където пристигате или напускате. Едно нещо със сигурност е, че тази типична архитектура е забележително сама по себе си. Квартала на антиките. Място, което не трябва да пропускате. Този квартал е пълен с изненади. Всеки ъгъл просто чакат да бъдат погледнати да бъдат прихванати от някой, който разбира как да се пазари. Моста на мъглата е лична гледка над река Домбре, която е с уникална архитектура и множество традиционни магазини, които съдържат в себе си местни изкуства. Този исторически момент не трябва да бъде изпуснат. Ден за възпоменания, за припомняне на Втората... Извинете. Тур на Ваген, който е посветен на Втората световна война. Така. Общо взето, разходка точно по тези неща, които предлага другата брошура. I hope it'll be just as calm when I get back. Wouldn't mind some alone time by the fire. Са на нашче. Хаштаг са на нашче. Мъгла не ми харесва на мен. Мисте по-скоро... мисте това... по-влажно, по-като сутрин.
над полята, когато имаш току-що набола прясна трева и е леко непрогледно от Hope it still изпаренията. works. За мен между мист и фог има голяма разлика. За съжаление, не знам. Мараня пак е грозна дума. Исках да го кажа, но не исках да го кажа, защото е много грозна дума. А това е картината, която видяхме с Дана по-рано. Оп, да. Тя не забелязва ли, че съдържа същото? Katyusha's punk group. Would love to have seen them. The meager amount I've managed to save since I escaped from the mine. Не забелязва ли, че това тук на тази патица е същата като нашата? Мист е много красива, много поетична дума. Не е мана, не е мараня, не е мъгла, не е просто... I'll find her, Katyusha, just like I promised. And we'll find out who she is. Or was. Това ни е работното място, така че предполагам, че ще се връщаме тук по-често и по-често, по-често. Ама мъглявина е нещо, което не е ясно. Мисъл, той е някакъв обект, който е засенчен от мъгла и ти е по-скоро като силует на фона на мъгла. Nice. It seems like a lifetime since I enjoyed some good old-fashioned comfort. Room might not be as cozy as a Yukol yurt, but it's sure more spacious. Тази изглежда сякаш да си е взела доста скъпа стая. Да, всички разбирате, нали, какъв е проблема ми с тази дума. Айде малко интроспекция. И Кейт вече изглежда по-пълничка, отколкото когато работеше в мините. Дали не е добре да помисли за връщане? After months of roaming from east to west on a motorbike, after taking odd jobs here and there to build up a little nest egg to finance this trip, and to be able to stay in this guest house for a time. Lucky Frau Wagner let me in despite my appearance when I arrived, with my meager means. The days when Marson and Lormont paid for my travel expenses seems far away now. It's like they were someone else's memories, fading away with passing time. Guess I've changed. Since the death of Mom and Katyusha, pursuing my hypothetical double on the painting turned out to be too tempting. Comforting, even. In any case, I promised Katyusha I would find her. Изключително приятна интроспекция направихме. Точно това, което трябваше да бъде третата игра, сега ще бъде тази. Нямам, просто е така. Много съм доволна. Ако продължава в този дух, купувам си физическо издание, някаква супер едишън. Никакъв проблем. Изключително съм доволна за момента. Колко неудобно изглежда сърцето на Оскар на врата ни. От последния трейлър, който релизнаха мейкърите на играта, стана ясно, че... I think that's Frau Wagner's room. Стана ясно, че ще разследваме и личните взаимоотношения на Дана с любимия й, но нищо не се знае по темата. Switzerland is right on the other side. That's Germany over there. I wonder how far Barokstadt University is from here. I understand why Wagners call their town the heart of Europe. It's literally in the center of it. Май разгледах всичко.
Айде, слизаме. Много приятно място, но наистина прилича на хотела в Валадилен. Валадилен. Извинете, спирам да повтарям. Майко, те всичките са... Този е Мюлен. Мюлер. Bicycle Shop Paintings, Gold. Antique Stealer. Ама този е с син. Мога ли да скипна? No, I can't see this type of shop selling cases like that one for the painting. What about this one? Айде и това може би. Само че не знам защо ще е с сина, айде. Три. Кое точно е третото? General Store? Добре. These three make up a good basis to work from. Let's see if I can rule out a couple using the map. What the fuck? Я чакайте да видя. То баркод дали е активен. QR кода имам предвид. Омага, Vaghen Tourismus WordPress.com. It is working! Направили са уебсайт в WordPress безплатен. Хайде! Take advantage of the early bird pricing, now nicknamed the city of automatons following the mechanical modernization of the famous Hans Vorarlberg, or the city of music because the considerable influence in the city has had in the field of music, particularly through Vaghen and classicism. Vaghen welcomes about 3.7 million tourists every year. Thanks to its rich history, Vaghen benefits from a remarkable culture and architecture. Леле! UNESCO World Heritage сайт има скриншоти от играта. Има такова testimonials. The most beautiful place I have ever seen so far от някой, който прилича малко на автора. От дама на име Катрин, която очевидно е Кейт. Пише: My recent travels have led me to discover many cultures and places as well as surprising and enchanting as each other, but I don't know why Vaghen will have awakened in me something like a call. Ево, много сладко са го направили. Абсолютно дюи, току-що я пуснаха. Има хлебчета! Сложили са някакви браунита и хлебчета и сладкарница. Леле! Ево, много сладко с този сайт. Мога ли да направя нещо и аз самата? Мога ли да се включа? Discover our story. Саундтраците. Ох, сложили са Вера на саундтрака. Много се чудили да не направя косплей на автоматонката с челото. Чакайте да го шерна в Twitter. Страхотни са. Не знам, просто много ме кеф, като направят сайтове специално за така да си промотират вътре в играта неща. Рейвър, благодаря за фоллова.
Така. Продължаваме. Какво точно трябва да направя тук? Намери на картата. Антик. Предполагам, че това ще е едното. Maybe the painting case came from this shop. What? Откъде да знам кое какво е? Паркинга със сигурност няма. Тел и барове. Автоматен. Това е... Сигурност. Това не е. Света Сесилия не. Square. Everyone says it's one of the places you just gotta see in Vaghen. Too bad there aren't any Muno shops there, though. Това не знам какво е. Тук има... Абсолютно. За момент съм много доволна. Това какво е? Чакайте да погледна се пак. Как да разбера? Антик Дилър. C4. D3, C4 и E5. Да видя дали това ми помага. D3, C4 и E5. Това би трябвало да е D, мисля. D3, C4 и E5. Okay. So these three shops are the most likely to have sold the painting case. I need to pick the right one now. The antique shop from the phone book is located in this district. Looks like it's full of similar stores. The district seems like it's changed a lot since when the phone book came out. Looks like the pawnbroker I found is no longer in business. An industrial estate. Difficult to imagine, and no doubt about it. This antique shop is probably my best shot. Ау, защо го откъсна, ма? Заболяме. Just need to get the painting from my room, and I can go and show it to the antique dealer. И ми харесва, че с дабъл клик мога да боравя спокойно с забързване, като в добрите стари дни. Perfect. I just need to take this painting to the antique shop I found earlier. Maybe Frau Wagner can tell me how to get there. Visit the district before you leave. Добре. Ще се разходим. Няма проблеми. Аз не знам дали има сейф менюал. Чакайте да видя. Не, няма. Няма менюал сейф. Само автосейфа. Чакайте, че ожаднях. Трябва да отида си взема нещо за пиене. Няма да слагам бърбът, ще ви остава да гледате на Кейт. Локацията, в която се намира. Без това е хубава.
Сложих да ми се стопли малко царевичка. И продължаваме. Мога ли просто да изляза? Мога... Да, Have a мога! nice day, Miss Walker. The Dombre guest house. According to what I've read, the Dombre is the longest river in Ostertal and runs through Vaghen. А не е Домбре. Добре. Аз реших, че... Защото са на немски нещата, дето говорят, но ако са близко до Швейцария, нормално да имат и някакви другоязични. Ох, красота, красота. Разкошно. Ама сега докарах на стрима почти същите цветове, като на моята игра. Много съм доволна. А ние си се движим с този мотор ли, бе? Смятай. Pity Vaghen is practically all pedestrian. After all those months on the road, I've gotten kind of fond of that old bike. Как не ни глобяват, като го караме? Няма ли някоя котка наоколо? Леле, колко много ли има за разглеждане? Нямам търпение. Насам не мога да мина явно. Колко спокойно. Обичам като хода някъде да отсядам в подобни. Ето има котка. Поръчана в... Ей, пичуе! Насреща ли се? Must be the botanical gardens. Too bad it's closed. Вау! Определено това, ако си го представя в реалния живот, като място, на което съм отседнала, изглежда супер. Напомня ми за времето, което бях отишла в Белсайз. И там беше къщичката, която бях взела. А пък... Лондон не е най-пикчереск мястото, но в Белсайз беше пълно с някакви хубави къщички, с маникюрд градинки, чисто, тихичко, супер резиденшъл. И също времено с това, нали, в момент, в който излезеш оттам, си в големия град. Малко напомня на мястото, през което минаваше Дана в първите сцени. Мога ли насам да мина? Не мога. Еми... Ще се качим на трамвая. Have you heard what the Thor uncovered up in the mountain? At Devil's Pass, you mean? I did hear something on the news before coming out. What's the latest then? They reckon they found remains dating back to World War II, when Alpine resistance networks led refugees across into Switzerland. Nasty times were those. Yes, not the best times in our history, were they? Ето къде ще ходим следващия път. Ще търсим тези открити останки.
Мога да гледам как се вози в това място без абсолютно никакъв проблем. Дали ще има друг разговор за нас? Май не. Damn. Quite enjoyable, quite enjoyable. Значи само 17 души гледат, а съм единственият човек, който го стримва това вероятно в момента в България. Много сте лоши, не сте казали на никога, аз дори не можах да си вляза в Инстаграма да промотирам. Така... Мога да разгледам сергийките преди това. Дед ли е казал? Така, така. Чакайте, чуе. Си разсипах царевицата. Заплех се тук и оговарях. Така. Така е, Дедли, така. Съгласна съм, няма да се залисваме с такива кофти теми. Чакайте, значи първо насам ще минем. О. Секси мадама тук продава обаче, някаква такава. Сега. О, вау. Леле, аз ако съм тук ще си купа 20 000 неща. Но нещо и май е студено на Кейт. An antique shop, but not the one I'm looking for. Вижте тази рамка колко е яка. Значи, ако търсите да ми подарите нещо, някаква хубава рамка, малка от масив, ще ме зарадва. Millers? Oh, straight ahead, Fraulein. You can't miss it. Hello? Това ли беше? Please refrain from touching the merchandise. No, that isn't the antique shop I'm looking for. Този селиди обаче цепи. Но странни хора продават тук. Müller und Söhne? It's just over there, on the next corner. Следно гледаме през прозореца на съседната сграда. Много е странна тази гледна точка.
top brands have nonetheless managed to get a foothold in the district. Това не го разбрах много. The top brands have nonetheless managed to get a foothold in the district. Take 5 сигурно е... Да. Разбрах сега. Feels like I've completely lost my appetite since the mines. And yet, Vaghen is famous the world over for its cakes. Няма ли да опитаме кексче някакво? Feels like I've completely lost my appetite since the mines. And yet, Vaghen is famous the world over for its cakes. Can't be this way. Ама искам да видя какво има там. Can't be this way. Добре, Кейт, добре, хубаво. Ти трябва да е това тук до мене. Müller und Söhne. Mother and son. This must be the place. Очите й блестят чак. I thought as much. So, Hans was here in Vaghen after all. That hallmark on that sphere proves it. Wonder what that automaton was used for. I have to get a closer look. Well, that is if someone lets me in. Inventory day. Ring 3 times for urgent matters. Може би по-късно искам да разгледам всичко друго преди това. Какво това? Книжарница. That reminds me of the Souk of the Ukals. I really miss not traveling with them sometimes. Насам има още нещо. Even Simon Steiner wouldn't have done any better. I hope he and his granddaughter are okay. Разбира се. What an authentic district. Brings up memories too. But I should focus on the Muller shop now. Мога да мина насам. Must be nice to live here, in the heart of the district and yet away from prying eyes, like in another world. Чак пък away не. То дали ще ме нахейти сега, като му рингна трипки за спешен случай. Автоматизирано, естествено. You rang? Yes. Sorry to bother you. Hey. I should talk to the antique dealer. I can always browse later. I was in the middle of an inventory. Is it urgent? Hello. I mean, guten Tag.
Очевидно говори Guten английски. Tag, Fräulein. I am stock taking, if you will. Oh, sorry to disturb you, but if you don't mind, I'd Ние like to прочетохме show you a бележката, разбрахме painting. как да звъннем 3 пъти, painting? обаче се правим, че не знаем, че е Yes, of someone I'm инвентаризация. looking for. A girl who apparently looked like me. Well, I'm rather busy. But all right. Show me. You see? It has the name of your shop on it. Yes, the label certainly comes from here. It's very old, though. It's the only clue I have as to the whereabouts of the girl. I see. My guess is whoever owned the painting must have been a client of the shop before the painting was stolen by the Brown Shadow during the Second World War. That's all very possible. That was when the shop sold materials for artists. As you can see, we don't sell that type of article anymore. Do you mind if I take a look? Be my guest. Окей. Да видим какво ще каже. Ще разпознае ли Дана? I've been told I look like the model in the painting. A slight exaggeration, no doubt. But is there any chance that you know who she could have been? There's no exaggeration, Fräulein. Indeed, she does look like you. But I'm sorry, I've never seen her before. О, това е супер тъжно. How could the case have come from your shop? Going by the date, the painting must have been done in my grandfather's day. Back then, the shop sold materials for art, and this type of case would have been used to protect a painting, or to carry documents, a manuscript, or even sheet music. Apart from that, there's not much else I can tell you. Do you know anything about the artist? Well, I'd say the style is close to the naturalist school, which makes sense given the date on it. The signature is very faint. From what I can make of it... No, the name doesn't ring a bell. Sorry, Fräulein. Pity. You were my last hope. I can tell you where it was painted, though, if it's any help. Oh? Yes, I'm certain. Помня ли? That's the refuge at the Silberspiegel. О, тя си е намерила мъжа там. In the background. It overlooks Vaghen and leads to the Swiss border. Right. You can get there by the tramway. Just head southeast and get off at the end of the line. Okay. Thank you. You've been very helpful. Mind you, there's quite a hike from the station to the refuge. Oh, не се I'll manage. притесняй. Anything else, Fräulein? Actually, there is. I noticed an object in your window there. A strange metal sphere which might work with an automaton mechanical heart I have. Yes, it's an authentic Vorarlberg. Do you mind if I try it? No, not at all. Let me get it for you. Ото огромно? А, не. Да, доста по-малко си го представя. Here you go. Thanks. Ого. Something's obstructing it. It moved. Maybe it can be opened. It moved. Maybe it can be opened. Hans's logo. Окей, имаме някакво пъзълче тук, тежката артилерия. Виж, сякаш ето това е нещо, което трябва да нацеля.
Горното ми пречи обаче. Hans's logo. О, hello. Ключ за навиване. О, да. И знам какво това. Vorarlberg key. A Vorarlberg key. It moved. Maybe it can be opened. Looks like there's something underneath its scales. Доста издраскано, което ме интересува в момента. Looks like there's something underneath its scales. Wrong one. Ugh, I need to start over. Две. Какъв беше номера? Секунда. 29 3670. Как го активирам? 3. Просто като сейф. Тест. Седем. Нула. A Vorarlberg lock. Ooh. Heart-shaped. Това ще се разпери ли? Хайде! Това беше готино пъзъл, че определено ми хареса. О, бурненосче. Типично. Oscar, can you hear me? Мис Уокър. Hello, Kate Walker. Имаме Оскар! Oscar, I'm so glad you're back among the living. Delighted to see you too, Kate Walker. But I seem to have an internal management issue. This host body's instincts seem to be at odds with me, and... Oscar, is everything all right? Oscar? Oscar, come back! Oh dear, I can't control myself. Help, please, Kate Walker. Help me. Oscar, where are you going? I can't help it, Kate Walker. It's taking me away. Oscar, wait, come back! I am out of control, Kate Walker. Help. Hey, what the... Oscar! Съборил ли е? Мале, какво направихме?
an automaton, like a small animal. Oh, I sure did. The little bugger just rushed inside this coffer. Well, do you have the key? Oh, I have plenty on my stall. Please feel free to find the right one, and then get the hell out of here with that pet of yours. Абсолютно, Оскар е прекрасен компанион. Hang on, Oscar. Just stay where you are, okay? That shouldn't be a problem given the situation, Kate Walker. But please hurry. This host body's instincts are fighting me for control. Could be this one. Or another. Oh, come on, there must be a way to see which key is the right one for the coffer. I guess it could open the coffer. Well, this one could work with the coffer. I guess. Свърчице. That one could be as good as any. Ма... Много не им виждам детайлите. Така трябва ми инвентара. Нещо триъгълно. Това не е триъгълно. И това не е триъгълно. И това не е триъгълно. Нито един от тези не е триъгълен. Какво си пратил? И да погледна. Така, другия ми вариант е... да видя клипчето. И здравей, недопечен. Syberia 3. Oh my gosh. Oh my gosh. Не е зле, не е зле. Само секунда, че играта отида в такова. Кръгче, ромбче. Това може би. Ама единственото дет прилича по някакъв начин. Е това. Щеше ми се да мога този триъгълник да мачна. Между другото, както казах, че сигурно ще е последното. Казах ли го всъщност на глас? Както я. Както казах, че сигурно ще е последно, защото е единственото отделено и скрито. Наистина е то. The key and the chess decorations match. О, да. Определено е добра за момента. Аз съм много доволна. Ма той е изплашен. Чувствам се като Нют Скамандър, който се търсеше Нифлъра. My apologies, Kate Walker, but it seems I am unable to take over this body's instincts. It won't budge. Hang in there, Oscar. I'll find something to force it out. I mean, you out. Whatever. You know what I mean. Oscar, where are you? Какво да го форснат точно? Боже. No, I can't use that. Hey, wait a second.
А така, защипи го. Kate Walker, what are you... Sorry, Oscar. It's all I could come up with. You need to fight it, Oscar. Това е твърде добро. Up we go! Не! Точно като Нифлера се държи. Fight it, Oscar. But I can't! You can do it, Oscar. I know you can. Еле, сега ще отида на хората Trapped къщи. in a dead end. I got him now. Колко е зла. Между другото, Крас, аз съм страдала много от такива неща на тема, що си въртиш докато ходиш. Просто походка. Не умишлено. Като свигнеш така и... Oscar, what are you doing? I am unable to control the beast's infernal instinct. Help me, Kate Walker. Okay, calm down. Good Имайки boy. предвид, че е някакъв Nice and метал. easy. Attaboy. Как съм се радвала. Просто е досадно, защото всеки седи и ти вика какво седиш и се кълчиш и какво седиш и си въртиш задника. За внимание ли си? That's enough. You come back here right now. Come here. Who's my boy? Come here now. Oh, he's such a good boy. Come on. Oscar! Oscar, don't! Oscar! Не! Oscar, Не! come back! I need you! Браво. Свърши я тя, каквато може. Изгуби на човека скъпия продукт и сърцето. Загубил е тренинг определено. Едно време Ханс Ворълбърг намери, сега един Оскар не може да залови. It should be kept on a leash. Така как ще му се отплатим на човека, че му загубихме стоката? Not again. Not Oscar. Oh, darn it. Why do I have to lose everyone I love? Оле, драма. So, couldn't you catch it? No, sorry. I lost your Vorarlberg Не е speech. окончен. Forget it. Флашбека Nobody приключи wanted с it anyway. пролога. And it Сега was сме taking след. up window space. Automatons don't fascinate people like they used to. I imagine you're the only one who will notice it's gone. It's a terrible loss indeed. More than I could say. But thanks for all your help anyway. You are very welcome. Good day to you, Fraulein. Thank you, Herr Müller. I'm off to the mountain refuge you told me about. Good day. Come on, Kate. Herr Müller gave you all the pieces of information you needed. And Oscar must be long gone. What the hell is my broom doing here? The damn thing is on the loose, huh? Well, good riddance. They hate me. La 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 la. Много странни хора. Някакси все едно сме ги извадили от матрицата.
Модерни, ама модерни за 1999. О, Сикоманче, аз много ги харесвам. Израснала съм с тях. Имам чувство, че ако направя косплей на Кейт в този вид, хората ще решат, че косплейвам Лара Крофт в някаква странна версия от новите игри. They see me riding on the front lawn, they hating, cause I am so wired. Добре, Крас. It happened. Да, иска ми се да можех да го пусна на най-високото качество, но няма да издържи компютъра. Абсолютно си команча и постоянно са намалени на много. И в GOG Galaxy-то, и в Steam ги намалят редовно, така че ако ти попаднат, определено ти препоръчвам първата и втората. Третата, само ако ти я дават без пари. I'm actually considering Vera, which is the cello player, the cello automaton. Ever since the prologue, I've been in love with her design. But yeah, if I do her, I am gonna rent a cello from somewhere. Like, that's a must. Nope. In English they say cello. I am fully aware it's called a cello, but it is said a cello in most English versions of the word. Unfortunately. Депото как обърна вагончето. Какво имаме в дневника? Доста неща имаме в дневника. The meager amount I've managed to save since I escaped from the mine. Не, exit. No one here. Not exactly. Thanks, but no thanks. Ah, how nice. Ами, обзалагам се, че ако натисна pronunciation, веднага ще ми излязат само селота. Ето, отиваме в първото и пускаме.
рискуваме. Окей, тези са на Ч. И тези са на Ч. Моля? Лол. Тези са на Ч, добре. Значи в американското със сигурност му викат. Ох. Па може и да съм чула някакъв диалект просто на хората, с които говоря. US село. Транслитерацията е на С. А първото е на Ч. Yep, I did actually Google it. Така, това е гарата. The refuge must have been a popular destination for vacationers. Това е абсолютно някакъв диалект съм ползвала. Че чакай се поправям. Сега ще си спомням ли за Валя Дилен? Момо и всичко останало. It's so beautiful, so calm. But what am I doing here? Well, they say bad things come in threes. First mother's death, then poor Katusha, and now Oscar. I can't believe I've lost him Because again. it's not an English Am I word. doomed It or is an what? Italian. It's a Romanish language word. Thank goodness I've still got the girl in the painting. Something to hang my hopes on. It is a foreign word in the English language. No reason to have an H. And why me? Why not Katusha? Why did she have to die? Защото Катюша не се интересува. Катюша нямаше да тръгне да прави нищо. Oh, it's a beautiful place. Don't know what I expect to find here, though. Yet somehow it feels right. Can't say why. I mean, why am I so sure this mountain refuge has anything to do with the painting? Maybe I'm just a hopeless optimist. Or a lost dreamer. I guess there's only one way to find out. Тия гъби, доколкото знам, са супер скъпи. Дето растат по дърветата. Плоските. Herr Müller was right. It's quite a walk to the refuge. Well, I guess the sooner I head out, the sooner I get there. Трябва да снимам тия неща. Не се виждат, така обаче трябва пак да зумна. Herr Müller was right. It's quite a walk to the refuge. Не! О май гад! Well, I guess the sooner I head out, the sooner I get there. Може ли долната? Не. Herr Müller was right. Ага, It's quite хванах. a walk to the refuge. Най-сетне. Well, I guess the sooner I head out, the sooner I get there. Това отне 3 опита. Да, спектърче, абсолютно. Току-що излязла. И върви като масло. Тук изглежда сякаш мога да мина.
Не иска да мине. Добре. Много ми напомня на секцията при Момо. И доходи ми се на планина. Bit too close to the edge, if you ask me. I should find a safer spot. Тяпа. Доса копала в мините. What a fantastic view. I should try and find a better spot to admire it from. That is stunning. И сега правим ето така. Прекрасно. Да, изключително сте прости. Съгласна съм. Мисля, там където и фокусират на дупето, разбирам. Обаче е така нон-стоп да седим и да обясняваме за задника и нещо. Кринч! Тия гъби тука са много скъпи, ако са правилния сорт, разбира се. Гледах един документален филм за пичагата. Too many fallen trees and wobbly rocks for my liking. What the hell was that? Oh, wow. Someone's watching me. Сега ще се бори ли нещо върху мене? Какво ще прави? Now, what do we have here? It doesn't look old at all. Това прилича на екскремент, не прилича на пур. In memory of all mountain resistance fighters. Too bad I can't take a break. That would have been a nice place to sit for a minute. Това прилича малко на Боянския водопад зоната. Мацката май не иска да се катери много. Само дето там няма мощче на краката. Ба няколко изпотрошени поне последния път като ходих. Доста сте objectifying в чата. Нивото спадна рязко. Но ви разбирам, дето вие като се погледнете в огледалата, не ви се иска да се коментирате сами себе си. Или аз не бих искала да ви коментирам. Well, that was one heck of a walk. Oh, come on. A ladder now? Ох, милата. Насам няма ли път? Изглеждаше сякаш да има някакво маршрут. Не, няма. Окей, ще се катерим. Надявам се има ръкавици мацката. Just saying. Надявам се има ръкавици. Okay, let's just do this. Май не.
pretty sure there must be another way. Ма то дори не е дълго, бе, жено. А, то е метално. Сложи си ръкавите върху ръцете. Жено, сложи си ръкавите върху ръцете. Ще си изгориш кожата. О. Finally. Oh. Това колелото от картинката. That must provide energy to the refuge. А тук как пръска ледена вода, само те си знаят. Има ли нещо насам? Май не. Не, атмосферата на тази игра е на светлинни години от тройката. Много добро. I've seen that before. Have you? А, от картинката има предвид. That must be it. Ми Спектърче, да ти кажа, аз не съм виждала на живо такова нещо. Now I should try to find a matching point somewhere. Beautiful sky in either case, but that's not enough. Добре. Those sharp peaks, they look exactly the same. Just what I was looking for. Perfect. Предполагам, че ми трябва 3. Looks similar, sure, but it could just be a coincidence. Да. I need to find more accurate clues. Okay, a lot of rocks over there and in the painting, but I need some more specific comparison points. Това е Дана, нарисувана от някой, и това е картината, която открихме в вагона в пролога. Казаха ни, че приличаме на нея, умиращата ни дружка от мините ни зарече да намерим коя е тази. Не искам това да търся, искам другото да търся. Как да го откажа? Не мога. That's not specific enough to draw any solid conclusions. Майка ни я познаваме отлично. Heart-shaped rock wall. Моля? Това е heart-shaped, колкото аз съм heart-shaped. That rock wall. It can't be a coincidence. Да, ако ни делят 100 години, може би ни е сестра близначка. Hardly changed at all. Breathtaking, isn't it, Fräulein? Това да не е певицата, не оперната. Не. Ама прилича автомотора да тя вози. Judging from my painting, it wasn't that different 60 years ago. А, не са 100, само 60. Ma'am, is everything all right? Може и... Yes. Припозна се. You look very much like the person in the picture, Fräulein. So, you do know her then, don't you? Can't say I don't, but it was a very long time ago.
Actually, I've come a very long way То to реално find няма out кой знае about her. каква I would чуденка really по like to въпроса. know who she is, or was. It's very important to me, you see. And why is that, Fraulein? For a start, I've lost everything, including people very dear to me. I think you know what that is, right? And the girl in the picture has given me a reason to go on. It might sound strange, but it's like some kind of calling. I see. By the way, what is your name? Hey. Oh, Walker. Визитка ли ще извадим? Pete Walker. I am А, не. Lenny Renner. Nice to meet you, Frau Lenny. Demoiselle, my dear. My legs never did manage to get me to church in time. Oh, Demoiselle Lenny. Well, Fräulein Walker, 1937, you say. Ah, that was before the war, when I could still run like the fawn wind. Лени е съпругата Father was the на... manager in those days. явно е дъщерята на този, който взе Роза, Дана Роуз на работа лятото на It was 37. one summer evening that the whole story of your painting began. I remember it like it was yesterday. A group of scientists were staying at the refuge to prepare for an expedition to some faraway place in the east. They were being trained by a local alpinist who was to guide them. His name was Leon Kabatis. Oh, handsome as a Greek god he was, and an Olympic champion no less, very popular with the ladies. And he was lovely to me, would give me a wink and a smile whenever I served him his beer. Thank you, Demoiselle Lenny, he would say, in French, if you please. Made me feel like Тя е a загубила proper възможността да ходи по-късно. But then Frau Junta would always shoo me away. Frau Junta? Must have been in her mid-20s. But of course, to me, she was an old hag. Past it. And I didn't like the way she bossed my Leon around with that camera of hers. The refuge was buzzing. Everyone was jolly. And the scientists were there, debating as usual about this and that. A cheerful bunch, really, despite their disputes. Except, that is, for one. Frank Hoss was his name. Preferred his own company. Though I could see, even with my young eyes, he was devious as the devil. But what about the girl in the picture? Well, she was there that evening too. She had come to Спектър, work че through задаш the въпроси, summer. все едно не знаеш Her какво е name was Сайбирия. Dana Roze. Ah, she was as cute as a button and well-mannered with it. Even father was sweet as a lamb to her. Take care of the scientist drinks, then go round taking orders. And have a look at the stove while you're at it. Yes, Herr Gustav. Will you be all right now, Dana? It's the first busy night since you started, so just ask if there's anything you need to know. All right, my lovely? Oh. Thank you, Herr Gustav, but it looks pretty straightforward. I'll be fine. That's the girl. Off you trot then, my lovely. Keep smiling, and you'll have them carrying your tray for you. Ugh, кринч. I need to serve those drinks to the scientists. Спице плюс Бирн. Небет. Небел, окей. Джи. Не виждам екрана обаче. В смисъл тия неща да излязоха. What a strange mechanism. It reminds me of the automatons on the musical square.
О! Момент. Имаме спице и... О, колко е сладко дневничето! О, мага! Спице... Спице плюс бирне и 2. Добре. So this is the Spitze. Here's the Nebel. Birne, huh? Как да ги комбинирам? То автоматично ще ги комбинирам. Много хубави звуци. The keg's empty. I need to change it. Верно ли бе? Here's the Nebel. Естествено. That should be it. Let's serve these gentlemen now. I need to add more wood in the fire. Вробърк. Знака е тук. Къде е? Аха. It's not enough. I need to feed the fire more. Ами... It's not enough. I need to feed the fire more. Better try another one. Looks all good to me. No. Looks all good to me. That one is loose. That should fit pretty much anywhere on the stove. Не съм сигурна защо ми е това. This mechanism controls the air intake, if I remember correctly. The airflow seems right now, but I think the fire is too weak. Служи обувки да. Между другото и аз това си помислих първоначално, но... Мисля, че ще ядосаме господина. Looks all good to me. Тук има нещо. Those paintings. I think Herr Gustav wanted me to help him choose the one he should buy. He must have left me a note somewhere.
Имам да те помоля за една услуга. Младият Леон, алпинистът, се опитва да ме... да ми даде една от неговите картини. Прави ги в свободното си време. Предполагам, че може да не са шедьоври, но са доста добре нарисувани, поне това, което аз виждам. Бих бил изключително доволен да закача една на стената си. Освен това, Леон е добро момче и води доста клиенти, така че си помислих, след като баща ти ги продава и аз разбирам абсолютно нищо по темата, бих си помислих, че може да те помоля ти да избереш. Благодаря ти, че помагаш. I should take a closer look at those paintings before choosing one. Това е доста мрачно. Да е по-симпатично. Сами условията. Provide service, prepare and serve the scientists order, take orders on the terrace, adjust the stove. Аз имам много работа всъщност. Ами... I think I'll pick this one. So glad Herr Gustav likes me to play for the clients. This way at least I won't get rusty. Ето още дърво, бе. Perfectly dry. Не ток. Не ток. Ама ела тук. Искам гледна точка друга. Печката. Печката. Да не предобрим. That's it. I'm done here. Take orders in the terrace. There, like that. Try not to move now, darling. No, we'll have to go higher, I'm telling you. But my point is that it's highly improbable that any primate will be able to survive so high up, let alone thrive. And if they were thriving, we wouldn't be looking for them, would we? I say they've taken to the higher ground, and they only come down to steal livestock and game. Look out, chaps. Gentlemen, your drinks? Good on you, lassie. Horst, make yourself useful. They use fob, this is a racist term. First day, is it? Better make a wish then. All right, I will. Дали в този период е бил racist обаче? You would tell me what all those maps are for? That I can grant you. They show all the different locations of an expedition we're planning. I see you haven't come just for the view then. Oh no, Fraulein. We're only here for the beer and a pretty smile. That's our trainer out there. Supposed to knock this scraggly lot into shape for the big climb in Baltayar. Тя си падна естествено по топанара. Right. And what about you, gentlemen? Well, let me introduce you to my dream team. Horst Sauer, talented anthropologist and frequent but worthy pain in the ass your mother. Rudolf Jäger, distinguished ethnologist. And last but not least, Albert Bauer, paleontologist. And yourself? Reinhard Berger, biologist. As Herr Berger says, we're here to train for the Origin expedition. In return for funding for our own projects back home. And for the love of science, eh, Horst? Oh, yes, of course, Herr Berger. I'm sure none of us would be here otherwise, would we? And what about you, my lovely? Oh, I'm Dana. I'm working here during the holidays, that's all. Но защо се притесни така? Миличката. And what's that one of, if you don't mind me asking? That is Baltayar, a remote region in the mountains of northern China. That's where I'll be leading my team in a couple of weeks.
And what's this expedition for? Well, keep it to yourself, but the code name is Origin. And if I have my way, it will likely change the way we perceive humanity. Амбициозно. Ма нямаше да се случи, никой не са амбициозни. I'm curious to know what this Origin expedition is all about, though. If it's not top secret, that is. Put it this way, Fraulein Dana. If, when we discover what we're looking for, you will no doubt remember this conversation as your claim to Този прилича малко на Джони Деп в младите му години, тип the Origin team. The team that From discovered Hell none other than the и missing link Blow. of the superior race of humans, the Australopithecus habilis, the direct ancestor of Homo sapiens. Or, more vulgarly put, the abominable snowman. Oh, I see. Now I get why it's called Origin. Whatever we find, whatever we call it, it's likely to send shockwaves all through the world of anthropology. It will help us to explain how we evolved from Australopithecus to modern man, and then became... He's off again. Get him started on anthropology and he's like a bolted horse. I don't think Fraulein Dana wants you to clobber her with your explanation. Обаче Адамовата му ябълка е гигантическа, погледнете я, това е страшно. I might only be a waitress, but actually I find it quite interesting. Well, Fräulein, the Origin expedition could lead us to a totally new series of studies, or even reveal a new mode of tribal organization, or a micro-society, by the discovery of a specimen that may well have played a major role in the evolution of modern man. Come, gentlemen, here's to the Brown Shadow for generously sponsoring this expedition, which is sure to redefine our understanding of mankind. Оле, това тръгна. I see we're fraternizing with the personnel, gentlemen. Just giving a toast to our generous sponsor, Herr Herz. May I remind you that this mission, financed by my party, is Тя се ядоса confidential. обаче, видяхте ли лицето, как се навъси като сърдито агънце. Yes, Herr Herz. It means, gentlemen, И то носи тази it is нацистката strictly лента. forbidden to communicate any details or objectives to anyone outside our circle, let alone to the first waitress to come by twinkling her eyelashes. Fraulein, as soon as you're done here, I suggest you get back to your chores. What a brute. That is one of the inconveniences of working with a heavily politicized private sponsor. But he's just doing his job. And I suppose, like anything else in life, there has to be some compromise to get what one desires. So, think nothing of it, Fraulein. It is the way of science. Indeed, it is the way of the world. I suppose it is the way of the world, Herr Berger. Thank you, gentlemen, for telling me about your expedition. But I must get back to work. Взехме му пълната чаша ли? Много сме добри. A bit more to the side, darling, please. Тя да ме щупи лещата. Lenny, sweetheart? Crikey, you nearly made me jump out of my skin. What have you got there? Oh, it's a camera lens, that's all. A camera lens? Yeah. Borrowed it from Frau Junta. Mm-hmm. Does she know? Who is this Frau Junta anyway? Ginger Junta, over there. She married? Oh no, too old to marry now. She's way past 20, you know. That's why she likes filming Leon, because he's young and handsome. Lenny,
And she never lets me have a go of her gear anyway. I only wanted to help her film something. I bet she's jealous. Lenny, what's so special about Frau Junter's equipment that makes you want to steal it? Borrow it. All right, borrow it. Can't you see? Who would be interested in Ginger Junter if she didn't have a camera, huh? She's too old for Leon. She uses it so she can be the centre of attention, you know. Is that what you want? No, not exactly. Besides, there's nothing to do here. I do understand, Lenny, but... No, you don't. Feels like a prison here sometimes, all on my own. When I grow up, I'll live at the top of a building in the big city, and I'll have a swimming pool on my roof. Какви представи. Believe me, I do understand, Lenny. Because of my coughing fits, I've sometimes had to stay in my room for weeks on end. Imagine that, nothing to see but the same four walls. Oh, right. Must have been pretty tough, I guess. Не, That's why I глупости took up как. the piano. Do you like doing anything special, Lenny? Не. I suppose I like making stuff with Papa. He's got ever such clever hands, you know. But he's always so busy in the summer. Let's be friends then, shall we? You won't tell on me then? Not now that we're friends. You promise? I promise. Разбира се. Можеш да That's крадеш it? колкото ти искаш мое Hold присъствие. it. Чакай бе, та I същи. really like talking with you, you know, woman to woman. Makes a change from that Junter and all the men. Another creation of Herr Gustav. I guess he won't mind if I take a quick look. Madonna laces. The highest peak in the region. Little Lenny said that it's the keeper of the border with Switzerland, and that it's supposed to feed on the souls of those who have been swept away by the mountain. Доста готино. И тук не мога да погледна. This path leads to Switzerland. One needs to be guided by an alpinist to go through it, though. Tailgates. The Devil Pass starts here. The end of the road for an inexperienced hiker like me, I guess. Едно нещо съм сигурна обаче. Този, който пуши пури и ни преследваше... Добре, наблюдаваше. Докато минавахме с Кейт. Не. Лени. The Silberspiegel. The heart-shaped rock face that gave its name to the refuge. According to Herr Gustav, only the most seasoned alpinists can climb it. Всичко разглеждам. Дразни ми, че не мога да го вкарам напълно в обсъга. Leon, dear, do make an effort. Какво седи го снимал отпред в крочерията? Той защо да е симпатичен, бе? Йо!
better not interrupt them. That Frau Junta wasn't exactly friendly earlier with Lenny. I've done all that Herr Gustav told me to do. I'd better go and tell him. I'd better not disturb them. I don't want to risk another scolding. Мога да сляза? Разнасяйки халбите? I think Herr Gustav would not like it if I left the refuge during the service, so I had better stick around. So glad Herr Gustav likes me to play for the clients. This way at least I won't get rusty. Тъпанар. Това някакво месо ли беше? Вау. Fine. No more orders and everyone's served. That's the go. You handled your first foray pretty well, Dana, my girl, stepping away as you did from anything to do with the brown shadow. Keep it up, and we'll all be all right. Hey, Dana? But what if he... Just do as you did, and we'll be all right. You played him like a fiddle, Dana. Well done. Especially as I didn't even have to spell out how to go about it. You're a natural. So keep it up, my lovely, and you'll be opening doors at the flick of an eyelash. So, young lady, you're still off to the academy in the fall, are you not? What you waiting for, then? Get back to your practicing. Здрасти, Play us Сани. a nice tune while you're at it. Защо така се обръщаш към мене? All right then, I will. Thank you, Herr Gustav. Play something melodious this time. It'll make a nice change from the military pieces some of the patrons have been requesting of late. Айде, любимата ни песничка. Колко износено милото, има нужда от нов лак. Пияното имам предвид. Да бе, да, здрасти. Смисъл, разбрах, че здрастито не е за мен, но все пак. Между другото, по темата с косплеовете, направих си първите отливки с епоксито. Каза се, че трябва да чакам минимум 24 часа, за да се втвърди, следователно е безсмислено да го правя на стрим. Защо си щупила клавиша? Айде. Дали някъде са достъпни нотите на тази мелодия? Тя класика реши да изпълни този път. Сега ще се изложа, нямам си ни идея обаче как кой е композирал това. Някой немски ще да е. Или австрийски. Трябва да питам майка ми утре. Ако не забравя коя била мелодията. Много е известна. Не Бетовен. Със сигурност той има тотално различен стил. Вагнер. Да не е Вагнер. Звучи ми като него. Ма не съм ги учила, аз не съм учила теория на музиката никога. Примерно Лист, идея си нямам той каква музика прави. Знам го само като име. Parents list. Leon, what are you doing? I want to catch the light.
Твоето изкуство е по-лошо от изкуството и. А и тя е по-хубава. И по-млада. Аз съм на слушалки, няма как да пусна някой ап да ми го изслуша. Той изглежда на 40. Бегай надалече, Дана. Дана, не. Поне и за неговото дупе са се постарали, определено. Добре, тук изглежда по-добре така. Много ми е така, като гледам някой да свири на пиано и ми се свири на пиано. Като гледам някой да яде и ми се яде, като гледам някой да играе шутери и ми се играе шутер. Много съм пущелива. Ох, защо е толкова стресната? Ръкопляскайте я. Oh, gosh, I hope I haven't... Bravo! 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 Тя е най-добрата ученичка в музикалната академия в големия град. Нищо чудно, че е добре свири. Тъпанар. How can you clap? Oh, so you like А той е пиян. do you? Do you? Well, you should be ashamed. Защо е? Ashamed, I say, to applaud the music of a treacherous Polish separatist. Rebel rousing. It's this kind of rebel rousing that puts the poison of Marxist Vaghen ideology in the minds of honest people. And those who partake in its vulgarization are accessories to treason. You are drunk, Herr Hoss. Out of my way, boy. Шопен. Може ли да е Шопен това? Може ли да е Шопен? Литерали знам едно-две неща на него. И това сигурно е едно от тях. Защо го... Come, Fraulein. Best clear off until the dust settles. You should have seen me then, Fräulein Walker. I was so young and eager to witness whatever could happen between Dana and Leon. I needed to know, to be included, one way or another. Чински. Супер. Да, вероятно е Шопен. Тогава. А, ние сега играем с него. О, вау. What a fiasco. Don't you have some dolls to dress or something? Shouldn't you be in bed? Толкова ли малката? Тя има доста големи гърди. A blasted fight. That's all I need. Имаме вече трети герой, с който играем в тази игра. Определено съм впечатлена. He had it coming.
Lenny, don't. Give them some space, would you? Objective, find a way to spy. Oh. Try playing the piano. Okay, okay. Мислих да ни давам, ама айда. Айде ли? Oh, Lenny. Why don't you leave the piano to those who actually know how to play it, huh? Ow! Ooh. What's the point? I could never compete with Dana. Чак заболя. Като ми кажат така. Тъй като кажат. Dana did a good job. It's nice and warm in here now, but maybe a bit too much for Herr Hoss. So, that's the painting Dana thinks father should buy from Leon. Nice choice. Оле! Добре, информация на тема Олимпийското злато на Леон. Ивар Баленгруд от Норвегия е спечелил... чакайте, от Норвегия. Боленгурт от Норвегия е спечелил сребро с 0,34 секунди зад Леон. Доста близко са били. Означава всичко за мен. Тренирал съм целия си живот за такъв момент, казва вагенския състезател. Сутор. Човека поне знае целите си. Белар, ла-ла-ла-ла. Нека всичко, което правиш, го правиш от любов. Предполагам, че това е български еквивалент на... I'm so glad I started this collection of photos. When I grow up, I'll travel all around the world and photograph everywhere I go. When I'm old, the wall will be covered with them. Тя миличката е останала в инвалидна количка и не могла да пътува никъде. I'm sure I could do better if only I could practice a bit. Малко, че е нереалистична цялата, да, ама... Не знам. Малко ми е кофти. Макар, че всеки си се надява за такива неща. Не мога да предвидиш фалове в живота. You're right? Yeah, I thought so. It's just that if I had retaliated, I would have lost my job, you know? Това е дилемата на всяка жена в предходните десетилетия. Ако се бях обадила, ако бях спорила, ако си бях казала мнението, може да си загубя работата. Мен най-ме кефи, като съм някъде на работа и някой ми каже, че ако не спра се заяждам. Защото, нали, когато аз искам някакво качество и го изисквам от колегите си е заяждане. И някакво такова заплашително. Ти ако не спреш да се заяждаш, и аз съм такава, заповядай, напускам, чао.
abuse people like me, as if И те са такива с Vagherans had простостта. suddenly become the scourge of society. And Ще we're изненадате powerless to колко act пъти са ми because if we извъняли did, след като напусна. we'd lose our home. My parents, Да ми кажат, ама they've то become това a не bundle беше of на nerves. сериозно, They нали? can't Утре sleep ще at night. дойдеш на Only работа. last week, our shop window got smashed again, and our neighbors, they couldn't care less, and neither could the authorities. Тя милата си сипва всичките травми върху той и не го знае изобщо. I'm sorry. I've upset you, haven't I? You've put my own suspicions into words, Fraulein. Because what you say about the brown shadow is true, and that's what worries me. I used to think they were just a bunch of cranks in their ridiculous uniforms. But now I can see these lunatics really Но той ще се are окаже, serious. че Deadly цялата му serious. рода е в Браун Шадоу. Пуп Шадоу. But you did know who was behind the Origin expedition. Never gave it much thought, to be honest. Only met Huss and the scientists today. For me, they were no different from any other group I've trained. If I'd have known that, I'd have had second thoughts. Actually, do you know what? What? I'm going to stop training them. Can you do that? It's still a free country, right? So after a few weeks' notice, I'll be off the hook. At least, I get to spend the summer here with you. Painting. But I don't paint. No, you play. I paint. It's my passion. Но тя рисува. Рисува с музика. Както той може да свири с четката докато рисува, тя може да рисува с музиката, която свири. No. Колко си грозен, пичага. Детето ще има ужасна брадичка, особено ако момиче. Hello, you two lovebirds. Ревнива кучка. Everyone's Извине. going to bed, so you better come back inside or you'll catch cold, or worse. You'll catch... връщаме се при And Кейт. that's how Dana pipped everyone at the post. It only took one look for Leon to fall head over heels in love with her. And it didn't take much for Dana to fall for him. Love at first sight, you might say. Тази не си сменила прическата обаче. До ден днешен. Гинко. Току-що забелязах, че едното листо е Гинко. The whole band stayed at the chalet all summer long. Then, I suppose, everyone went their own sweet way. Did you ever see any of them again? Oh, no. What about Dana and Leon? They too went their own ways, I guess. And that, Fräulein Walker, is all there is to it. Do you know if she's still alive? Can't be sure, but I doubt it. It was a lifetime ago, Fräulein Walker. Where do you think she might be if she were? No idea. Things went from bad to worse after that summer. Not to mention half the town was razed during the war. Ужас. Did Dana leave anything here? Any documents or anything that might help me find where she went? Not that I know of. But I suppose there might be in Father's old coffer. Must still be in the loft. Coffer. Аз чух Junta кофен. bought it from him that summer, so she could use it to store her precious filming gear. She was supposed to come back for it, but she never did. If there is anything that can help you, it will be in there. So feel free to look around the refuge by Колко яко, че все yourself още if you пазят like, всичките неща, even ама стари though I хора те. don't think anyone managed to open the coffer since Junta left. Thank you, Demoiselle Lenny. Thank you so much. Може да инспектнем и ние. Maintaining the refuge must be a huge job. As tough as Lenny is, I hope she has some help when she needs it.
Първоначално си помислих, че Лени има някакво заболяване такова. В смисъл, че е психиатрично недобре. Обаче явно се справя добре. Явно нещата й се получават. There's a cap blocking the... Oh, the mechanism is blocking it. Ми няма монетка. А, мога да правя снимки. Само една ли мога да правя? О, не! А, добре. Окей. What? That's the fabled Silberspiegel. Колко ли снимки мога да направя? Let's photograph it all! Аз съм така и с скриншотите в тази игра в момента. Wow. Много красиво. Yes! I wonder what's inside that. А, намерихме си нещо за разглеждане. Ще трябва да се... Добре, готови сме. Взехме си всичко. What now, Fräulein? I was just about to doze off. About Yunta's coffer. What about it? Where did the coffer in the loft come from? In fact, Father made it himself during the long winter evenings. He Mhm. wanted something more И ясно, elegant значи го е and създал solid than the специално. old family coffer where he kept the takings. So he made the one upstairs, thanks to the techniques he learnt when he worked in the Vorarlberg factory in Valladolid. Valladolid in France? That's right. The price Junta paid was equivalent to a month's worth of takings. Money well spent, though, because it was built like a mountain fortress. I'll be going then. Тази защо хем ни се бърка и ни помага, хем ни се сърди? Не разбирам. Айде. То не ми засяга командата. Кейт, може ли да свири на пиано? That must be the piano Dana played on the night she met Leon. The night Lenny told me about. А, това беше за скриншот. That must be the Чакайте piano сега. Dana played on the night she met Leon. The night Lenny told me about. Както повеляват, това ще направя. Аз съм послушно дете. Защо изведнъж телефона ми пак има звук? Нещо съм натиснала грешно. His father must have made this stair lift to help her get up and down the stairs. Must have taken him many hours. It's touching when you think about it.
Някакси не изглежда сякаш в печката да работи както трябва обаче. A mechanical stove. Seen better days. Another object with the look of the Vorarlberg workshop. Да, тежко не работи. А, клиент? Той ли пушеше до нас? I see I'm not the only one stuck here. Pull up a seat and together we can moan about being stuck here. Thank you, but I have things to do. I hope you can stay until this evening at least. In London they have the changing of the guard. Here we get the changing of the colors. I guarantee it's worth the wait. English? American, actually. Oh, seeing as you've come so far then. Besides, it's always nicer to be stranded in good company. From Belgium myself, on a world climbing tour. Stranded? Той просто може да си тръгне. They've closed the Teufelskragen. That's the path they call the Devil's Pass. А той бил тръгнал So на там. that's what all the fuss is about. All down to climate change. You mean the thaw, right? Made the path too dangerous to climb and apparently resulted in a morbid discovery. Аха, тук ли са ги открили? Тия, за които говореха в трамвая. Resistance fighters killed while leading refugees to Switzerland. Frozen solid. Resistance fighters? You mean frozen since the Second World War? That's what the paper says. Is that what the tent's for? It's a temporary chapel of rest that the rescue team made while waiting for the bodies to be airlifted out. I see. I guess there's no reason to disrespect the departed, even after all these years. I only hope all this sudden interest from excavationists puts an end to the stupid rumors that a strange creature haunts the Silberspiegel. Otherwise, you can be sure as soon as the old lady pops her clogs, this place will become run over by those infernal tourists. Той ние сме такива. What about those frozen bodies they discovered at the foot of Devil's Pass? Well, due to climate change, the snow line has receded, revealing the bodies trapped in the ice since the Second World War. Most probably resistance fighters and exiles, trying to flee the fascist occupiers and reach Switzerland by the pass. I imagine they got caught in an avalanche. Poor wretches have been imprisoned ever since. Until today. That is why the authorities have blocked access to the pass, so they can take the bodies out, identify them, and give them a proper burial. I see. I saw the tent at the foot of the pass through the spyglass outside. Didn't realize it sheltered such a gruesome discovery, though. I've had some experience with fantastic fauna myself. But what do you make of the so-called strange creature that roams the mountain? Just another local fairy tale to pull in the tourists, if you ask me. They say it lives in prehistoric caves. And that it's responsible for people going missing. Ooh. Some even say that the mysterious cries you can hear on some nights are the creature calling for a mate. In other words, the usual twaddle you normally get in remote or uncharted places like the high mountain or the deep sea. Twaddle passed down from generation to generation through sheer ignorance. То ние така ли, че трябва да ходим на там? Can you tell me about this Devil's Pass? Oh, it's on the far side of the cirque, looking out from the terrace. As you can imagine, it's called Devil's Pass because it's extremely dangerous. Most of all because of the risk of avalanche. Only seasoned alpinists can negotiate it really. As a professional alpinist myself, what I love about it is knowing I'm climbing in the tracks of courageous climbers of bygone times.
there's a real sense of history about it. For example, resistance fighters used it during the war to smuggle Vagherans and other victims of the Brown Shadow into Switzerland. Обаче Кейт колко е красива. Много е готина. Right. Thanks for cluing me in. Ево. Anyway, I better get back to what I was doing. You are welcome, Fräulein. Сега гласа звучи добре, обаче не звучи по-стара. Много странно. Явно са миксирали по друг начин гласа оня път. Когато обърнах внимание. Reminds me of Hans's automatons in Valladolid. Звънец някак. Насам? Миличка, насам. Айде, миличка, айде. И намърси така и говоря. От това нещо, което натиснах току-що. Ахо! Тук е малко Хогвартс. Това е с педали? Интересно. Явно не ме интересува в момента. Това е нещо с музика. An old book? The Magic Mountain by Thomas Mann? Funny. My grandparents left me a copy before they died when I was The a Magic kid. Mountain by Thomas Get around Mann. to reading it someday. Чакайте да видим дали това е реално достъпно някъде. Kindle, вероятно. Ще проверя, че е най-лесно. The Magic Mountain Thomas Mann. Найс! Има ли безплатно е въпрос? 4,99 Kindle Price. 739 страници. Майко, това няма го прочета никога. 2,99 имам. Item under review. Тази лошо качество, значи. Ще си помисля. Слагам си го в wishlist-а. Wishlist-а ми в Amazon за книги е срамно дълъг. Така. Dormitories. I wonder how many people stop at the refuge these days. Какво взимам? Take-up reel. Like the ones used on old cinema projectors. Okay. I'm taking this, obviously. Мъста го нагоре, ама явно е просто облегнато. Нека първо тези неща и после ковчежето. Съндъка. От Ана Ворлбърг. ОМГ. 3 септември 45-та. Уважаеми господин Гистав Ренер, по отношение на вашето писмо от 3 август искаме да ви кажем, да ви информираме, че че Ворлбърг фабриката ще се чувства
поласкана от възможността да ви помогне, да помогне вашата дъщеря Лени, имайки следствие на трагичните събития, които са резултирали в от нейното обездвижване. Аз и баща ми, както и брат ми Ханс, окей. И баща ми, и брат ми Ханс биха били толкова впечатлени, както съм аз сега от нейната отдаденост, кураж по време на изпитанията през последните години, които са обзели Стария континент. Аз съм двойно по-горда да науча, че Ления дъщеря на един от най-талантливите бивши наши служители. Следователно, с огромно удоволствие нашата компания е решила да отговори позитивно на вашето желание. Моля, намерете в това писмо плановете за конструкция, които ще ви позволят да адаптирате цялата хижна зона за необходимостите на Лени. Искрено ваша Ана Ворълбърг. Значи той е работил при тях. Ето ги и плановете. Разни рампи и такива неща. 1945. I must remember to ask Lenny about it. 13 април. Какво ли е станало? Дали се е пребила, дали някой е нападнал? Лол. Много си плашлива, бе. Кога стана толкова страхлива? Хора, заспахте ли? Този пъзъл ми напомня на един пъзъл от третата игра, мисля. Оле, това колко е криво. О, очите ми. Така, мисля, че това е готово. Отзад имам ли нещо за правене? Но тук имам. Как? Окей, това не е активирано за момент. Не втори път? Не сте, гледате поне аз. Добре. Щом не сте заспали, всичко е наред. Какво не му харесва? Това не е изскочило. Може би това е част от проблема. Може би тук нещо не съм направила. Добре. Имена. Това е отворено. Значи другото не съм направила. What? Какво? То тук има ли какво друго да правя? Може би не всички трябва да съм ги бутнала.
Ама... Да. Окей. Така. Сега. Оп. Оле, майко, какво става, бе? Amazing. Now it shows the view from the terrace. What? 8-9? Оле, майко. Те са ми снимките. Аха! О! Окей, окей. Така. Да видя кое какво от тук обаче. Това е сърцето, а това са двата хълма. Така, сърцето 72. Двата хълма 108. Значи нещо тук не ми харесва обаче. 72 само. 0,72 може би? Да. Искаш такова за вкъщи? И аз искам. И аз искам определено. Така. Опа! Какво си намерихме? Още ли трябва да го дръпна? I'll need a key to open it. Какво? Аз не си запазих ключа ли? What? Сериозно ли? Vaghen Refuge, 1937. Junta's films, taken during the summer Dana worked here. This one says Lenny, director. So I guess Lenny did get to make her film after all. A film developing company. They probably developed Junta's films and sent them back once they were done. No doubt Junta must have written this. Summer 1937. The year Dana worked here. Let's see. I filled my last diary last night. Ей, как ми задраска едната възможна side story quest нещо. Using an old envelope in the meantime. Today invited Dana for a chat after her shift. Верно ли, бе? А защо нямах ключ в мене? Да не съм го забравила в магазина още. Антикваря. Уоу. I'd like to know what Leon sees in her. I've never seen him so smitten. Thanks for popping up, Dana. How did the shift go? Fine, same as usual. Just finishing up here, then I'll make us a nice cup of tea. Wow, that looks futuristic. What is it? Ah, that little baby is my viewer. That's why it goes in the coffer. What does it do? I use it to put together and edit the rushes. The what? Rushes. In other words, The raw files. Edited footage. I've finished today's selection, so be a dear and put it in the coffer, would you? I would if I knew how. Oh, just turn the key in the lock. О, мога да сменям между героините. Yes, вече няма да ме карат да сменям по тяхно желание. Вау. That's a lot of equipment you have there. If you don't mind my asking, how do you manage to pay for it all? Oh. Did you take the photos of the athletes?
You're not often lonely then. Well, look at our sweet little waitress. Doesn't she have a saucy mind? It's called art, dear. My work aims to explore every facet of youth and the vitality of bodies. I bet it does. Маца, ние също сме артисти, не дей така. Много добре знаем какво се случва в главата. Did you take this picture? How did you get to film them training? Oh, it was a commission. Lucky, really. Right place, right time kind of thing. And Herr Hurst, what's he doing with the Origin expedition? Unfortunately, all scientific expeditions sponsored by the Brown Shadow come with a chaperone like him. How did you and Leon get together? I mean, how did you... We're just friends, if that's what you want to know. Да. How did you get to film them training? Oh, it was a commission. Lucky, really. Right place, right time kind of thing. Of course, I jumped at the chance because... Herr Gustav's radio. Looks like he customized it, probably to compensate for the wave disturbance due to the mountains. Хер Густав, щом е работил във Ворълбърг, изобщо не ме е жал за него. Нищо чудно, че си е направил такъв хубав бизнес. Как ми се наби това в главата? The key Junta asked me to hide. Сега ще разберем къде е скрила ключа, окей. Dana, be a darling and put the key somewhere safe. You can't be too careful with these mountain people, especially with that little Lenny sniffing around my equipment all the time. Where do you normally put it? I have a little hiding place over there. О, перфектно. Ох, Кейт, колко много е яка. Is Много this е where яка. you want me to put the key? Yes, there's a... Junta's key should be safe in there. Junta's key should be safe in there. Just need to finish preparing for the filming tomorrow. Then we can chat away to our heart's content. If you could just fetch me a new roll of film from the darkroom, then we're done. This is where Junta's bed used to be, which means her secret stash can't be far. Impossible. This is where Junta's bed used to be, which means her secret stash can't be far. Get away! Ah! Junta's coffer key. Ох, помислих, че това е интеракция. Where can I find the combination for the mechanism? Оле, майко мила. Все повече и повече ми харесва тази игра. В момента със смяната на героините е много добре направено. Какво поиска от нас? А, да, такива ленти. Истински снимки. Edelweiss. I love your photos. Ah, well, they each represent an element of mountain wildlife and flora I've photographed recently. I use them as a sort of checklist. Тази сценка е много... как се казваше това? Life is Strange. Checklist, huh? Това са нещата, които ми трябва вероятно за отварянето на тази снимка.
Here are the film rolls Yunta asked me for. Така, имаме коза. Edelweiss. Може би планина и дърво. Да. Много странно обаче, как аргументират, че Кейт ги научава тези неща? Ясно е аз как ги научавам, въпросът е тя как ги научава. Обаче нямам друга релса. Имам такива, бе. Обаче имам и друго нещо. Looks like she didn't note down the end of her meeting with Dana. But it might still contain the info I need to open the coffer. No doubt Yunta must have written this. Мога ли да сме на героините сега? Не. Я виж ти. Загубих си шанса май да довърша. According to Yunta's notes, there was a room on the other side. I can't reach it anymore, but Dana could. Значи трябва да продължа. Тъй. I'll watch this one afterwards. Okay. The screen is in the way. Ага. – 1937. Продължаваме. Колко е криво. Те са извели това отпред. А то е някакъв хубав месец. Гледам цветята отвън. Няма сняг. Но пак с половери. Snoopy, thanks for the follow. Добре дошъл. Къде е Шаперона? Сърдития пиандурник от наци групата. Да, той застана пред този... Интересно какво ли е заснела, че трябва да го гледаме. Взех 2 ролки даже, Стефич. Четири часа в играта и съм все още супер доволна.
Тя ще му композира. Той ще рисува. Между другото не е много добър стил, му е твърде груб за нейната. Тя искаше да я види. Миличката. Една 4 ли рисува, бе? Какво е това нещо? С watercolor върху някакво тънко листче. Как е оцеляло това изобщо? О, гатаче, здрасти! Добра вечер и на тебе. Отиде ли да си види рисунката най-сетне? Излъга го. О, Рейче, чак сега ми излезе нотификацията. Добре сте дошли, хора. Играем Syberia The World Before, играта, която излезе по-рано днес. И съм много доволна. Изключително добре са я направили. Чувствам се добре, че бях позитивно хайпната за тази игра. Interesting footage. Не искаш да спойваш, разбира се. Разбира се. Лека нощ ти пожелавам и благодаря за рейчето. Надявам се, ще останете да гледате, защото играта определено заслужава. Нямам никакви оплаквания, добре върви. Играя на лаптоп на близо 4 години и половина, ако не и повече. На High, което е второто по качество като настройка. И нямам проблеми. Малко стътеринг в началото и това беше. Ще играш по-добре. 100%. Винаги, винаги. Я да видим какво се... what? Мога да командвам тази камера. Защо? Лека на всички лягащи си и благодаря за фоллоучетата. О, Лени, какво си откраднала? Лени, какво си откраднала, бе? Клептоманка малка. Трета такова ли е имало? Иначе се надявам, че стрима ви е минал добре, гатаче, но честно казвам не се и съмнявам, имайки предвид, че сте били на неговия стрим. Ризуей, че споделяй, аз чета чата, знаеш. Та малката какво откраднала? Marty is dead. Да, но той не ли беше започнал по едно време, преди известно време? В смисъл, тя беше на италиански, ако не се лъжи играта. Ще освети ли стаята? Надявам се нищо не съхне тука. Опа! Шефката е вътре. Ма какво правя в момента с тази девойка? Само курсора за ходене е активен в момента. Ага, окей. Ясно. Аз иначе на Марта съм и хвърлила поглед, обаче искам да... Обаче искам да е по-стабилна, защото не разполагам с кой знае какъв хардуер и... Предпочитам да не играя съмнително чупещи се игри. Да, Снупи, да. Не сме имали наистина. А сме ние. Малката Лени. Тя не си е заснела обаче инцидента, не знам. Не помня коя дата беше на клипа. Опа.
О, той се обяснява. Лека смотънче и на тебе. Живи и здрави, абсолютно. Lenny didn't say she filmed a fight Да, със between сигурност Dana ще я and цъкам Leon. Марта. I'd better go back and see her to find out about it. Оп. Чакай, върни се, имам нещо за разглеждане тук. Още. А, не, това е старо. Добре, дай, чето. Добре. Значи просто... Don't want to break my neck, thank you very much. Харесва ми, Кейт си е върнала старото усещане за сарказъм. Ами тя е типична инди игричка. Аз това, което видях поне на гадачето на стрима по-рано, беше традиционно инди нещо. С добро изпълнение. Със сигурност ще го разгледам. Как тържествено отваря. Добре, че ти направих снимки на всичко обаче. Ай, тази женица къде отиде? Да не е някъде вътре. А, не, ето я бе. Ох. Чакай, Кейт! Кейт! Моля те, не прави така. Syberia има две части point and click. Трета част, която е самостоятелна и е много лошо качество като изпълнение. И има DLC към третата част, което е по-bearable от самата игра. А пък четвъртата е тази, като началото на тази игра беше предварително предоставено като демо пролог. Това са частите на Syberia. Около 6 часа геймплей имат първите две, третата е хаос и не мога да ти кажа нищо по темата. You do like flogging a dead horse, don't you, Fräulein? But as you please. Since Junta never let me use her camera, I decided not to ask her anymore. Like that, she couldn't say no, could she? And that's when I heard them arguing. Не, но това, което споделят първата, втората и четвъртата игри, е една много красива атмосфера, изпълнена с автоматони, дизайни, стимпънк. Много приятно. I told you I had no choice. The local guide for Baltayar can't do it anymore. He got injured. There are plenty of other guides in Vaghen. Why does it have to be you? Just tell them to find someone else. Look, Dana, I didn't want to tell you, but... But what? Frank Huss, that brute from the other night. He's the one that made the call here. In other words, he's taking revenge by sending me to the other side of the world with the Origin expedition. And he said that if I refused, something might happen. Not just to me, but to you as well. What do you mean? You know what I mean. You're a Vaghen and so are your parents, right? Well, Huss says it won't be long before the Brown Shadow is in power, and he made it clear that something was brewing, and that you and your parents would be first on the list. What list? I don't know, but it can't be good. Then he said that other Vaghens would follow. Dear God. Между другото... Darling, the world's gone crazy. Promise me you'll be very careful. It will ще be намерим all трупа му. right if you just watch yourself and what you say. I've asked Junta to stand by you just in case. It won't be long, darling. Half a school year at the music academy. I'll be home for Christmas. Promise. Лъжец. Come here now, my pretty Edelweiss. Don't call me that. You know I don't like it. It's true though. That's exactly where you are, my pretty Рядко Edelweiss. срещано, обича If you студа. keep that up, Leon Kobatis, Космато. I'll find you a nickname too. Go on. Да, Еделвайс се звучи като прекрасно име.
I'll call you my mountain artist from now on. Ох. You've got a flair for names, I see. I like it. Сладури. Че от някъде трябва да са се пръкнали децата нататък, така че... Поне явно са хубавци. Ако се чудите къде му е ризата, погледнете в негово дясно, наше ляво. И ще разберете. Снупи, преди малко решавах пъзели и то не е малко. Добър баланс има. Даже изненадващо количество пъзели има в тази игра, мейки преди първата и втората игри, които изобщо нямат пъзели. Имат такива пъзели в атмосферата и в средата. Вземи това от тук, постави го някъде и така нататък. Но такива чисти пъзели има много малко в първата и втората. You mentioned a music academy. They must have ledgers and archives. Maybe I'll be able to find out whether Dana left an address there. Well, it hasn't moved. It's still in Vaghen. Go to the musicians' district. It's right next to the musical square. That's all I can tell you. So if you don't mind, Fräulein. Thank you. Then that's where I'll continue my search. Is it really worth your while to keep looking for Dana? Is it not just another pipe dream, Fräulein? I get the impression there have been others. I prefer to look at it as a calling. Besides, I don't have much choice. Thanks to you, she's a part of me now. As you wish. I hope you find what you are looking for. Thank you. Again. I've got everything I need from here, I guess. Best get back to the guest house. Get some rest. I'll go to the music academy first thing in the morning. Пропуснал си нищо, че гледаш записи. I can see why they call it the Silberspiegel. Silber means silver, and Spiegel is mirror. The silver mirror. It certainly lives up to its name. Виждам потенциал за DLC, свързано с сребърни огледала в тази игра. Не успях да вляза отстрани ли, бе? Трябваше да пробвам да вляза още веднъж в тази страничната стая. В тъмната стайчка за негативите. I found her, my sweet Katusha. The girl in the painting. Her name is Dana. Dana Roze. That's nice, Kate. Real nice. I'm gonna find out who she was. Да, тя наистина си я мъкна като въображаем приятел. Nothing more than a good old adventure to forget your grief, I guess. You should go, Kate, or you're gonna miss the tram. Що да си я представя без тия робски дрехи от мината? There will always be a train for you. Много и очи си. В смисъл, цвета на очите е много. Модела на якито и много прилична. Модела на якито на Скарлет Уич, дето правих за Кали. Чуда се дали не мога да направя. Обаче е много сложно да шия толкова с много кожа. Може би ако го направя от суейд, от... как се казва? Набук? Не. Не кадифе, не набука ми. Обърнатата, лицевата кожа. Този човек, дето ни гледа, наблюдава. Даже май от Мърси мога да хвана една такава остатъчна. Може да от лицева кожа. Определено може да от лицева кожа, а не от такава лъска. Много ми харесва да се возя в трамвая. Ей, тя се скри, исках да й направя снимчица. Айде, направих снимка.
А това са тези кадри, които нямат интерфейс, хъб, нямат хъб. И са специално да си правиш скриншоти на тях. Ахахаха. 83. Обаче Кейт е качила яко килограми, държали са гладна в мината определено. Вече и личат. Oh gosh, what a day. Върви се пробяга. Какво е това долу? I hope Oscar's okay, wherever he is. Ще го I'm not намерим. abandoning him. I just need to find him. А, това е стъклено отдолу. Вау, козирката. Ако имам повод да имам козирка, бих си направила стъклена. Изглежда много яко. Може би някакво по-калено стъкло. Closed. It's late. А, не Frau думай. Wagner must have gone to bed. И ние ще си лягаме. Не ние де, но... Героинята. О, I beg телефон. you, Kate, please come back and say goodbye to your mother. О. Call me so we can organize your return in the best conditions possible. Тая кретенка, Call me дето ни отмъкна for the sake годеника. of what's left of our friendship. Дето ни отмъкна годеника, There's после no майка ни point. отмъкнала. It's too late, Olivia. Бич. Дали има нещо ново за търсене? Но ме кефи как все още сме имали достъп до... Лени, я да видим какво пише в интернет. Април 14 2005, 60-та годишнина от освобождението на Ваген. Даваме почет на ветераните от опозицията. Церемонията, която е посветена на 60-та годишнина от освобождението на Ваген, се осъществи. Минахме през символичния Memory Lane, алеята на спомените във Ваген. Лени Ренър. Много познатата ни менеджерка на Зилбершпигел и една от най-уважаваните, емблематични бойкини от опозицията на нашия град, отново отказа да се присъедини към празненствата. Местната ни икона описва отказа си като нейният личен особен начин да уважи своите колеги, които са паднали в битката. И трябва да се уважи по начин, който не съдържа никакъв вид желание за ставане на интриги. Имайки предвид аплодисментите, които се чуха, когато и се спомена името на подиума, всички наистина са уважили нейното желание. Лека налягащите си. No results about Dana. She probably never got famous. О, това е ужасно. Как печата с двата пръста? Huh. Junta. Demoiselle Lenny told me a lot about her. But was she some kind of spy? Има огромно влияние върху естетиката на киното през 1930-те. Тя е била в центъра на няколко
съмнителни на няколко скандала, имайки предвид предполагаемата и роля по време на Втората световна война. Първоначално обвинена в колабориране с кафявите сенки, за които е направила няколко спонсорирани филма. Юнта Штайнхоф по-късно е открита да е работила за Съюза, за тайните служби, а особено британските. Живяла в Лондон през 1935-та, обичала е планинарството, спорт и фотография, които са докарали до международните зимни спортни състезания за различни е писала за различни вестници и специализирани списания. Често отсядала по Алпите, особено зоната на Остерхал, знае немски на много високо ниво. Артистичният псевдоним Жюнта Штайнхоф е взела моминското име на майка си и е направила леко намигване към немските произходи, както и героинята от планинарския филм Das Blaue Licht, не знам какво е това, сини светлини или нещо такова, който е заснет от много спорната личност Лени Ривенстал. Лени. Така. Нещо важно има ли? Задържана за няколко дни след освобождаването на Остерхал заради участието й в машината за пропаганда на кафявите сенки. Статусът й като военен агент и е позволил да я освободят. Върнала се да живее в Англия. Има ли нещо ново? Има! Сини светлини. Да, са за множествено число, верно. Не знам немски, просто някакви бегли познания покрай лингвистиката имам. Да, за съжаление и тази експедиция не е станала известна. Явно са умрели си. Предполагам, че са умрели. Добре, има ли нещо? Превърнали са, кафявите сенки са превърнали академията през 1938 в Оберфелдкомандтур, някакъв команден център, където са използвали звукоизолираните репетиционни за затворнически кили и зали за разпити. Това е сградата, в която последните моменти на офанзивата на Ваген са се изиграли. Битката, която е срещнала Червената армия и местните опозиционни бойци срещу силите на кафявите сенки, е резултирала в освобождаването на Ваген. След много горчиви преговори с други сили от Съюза, Червената армия предала главнокомандването на града на Америка и британските сили, за да позволи на съветските сили да се фокусират върху тяхната продължително освобождаване на Централна Европа. Съюзническите сили след това са направили академията, техния генерален щаб и са позволили и са дали време да се започне преминаването на силата към отговорните граждански власти. Веднага, щом това е било завършено, академията още веднъж е станала престижно място за изучаване на музика. Академията в скорошната история е залята от съмнителни събития, поради което има сериозен спад в наличието на нови ученици през последните 20 години. И наскоро е съобщено, че академията е почти
колабирала финансово, т.е. е почти банкротирала. Съветът даже е взел решението да я затвори и да компютъризира автоматонния оркестър, за да може да създаде туристически атракции, които могат да работят по програма. Решение е естествено предизвикало сериозно недоволство от страна на тези, които се борят за наследствените културни ценности на града и са пратили много протествени документации и подписки, но за момента те са отказани. Да. График, да, благодаря. Да, това вече съм го чела. Да видя какво не съм чела. Това не съм чела, щом печатаме. Оф! Това прилича на азиатска конструкция. 4604 метра над морското равнище. Добре. Хай се изтик. Някои от мините продължават да бъдат отворени, но са театрални... Но са станали сцена за съмнителни операции, които са свързани с организирана престъпност и групи, които се занимават с реално страфи. The more I discover about Dana, the more I get the feeling I'm only scratching the surface of Vaghen's history. Oh, but hey. Сега си се прозява, ама. Иначе. Не, това вече го гледах тук. Направо ще си в стаята. Айде, обратно. Имаше нещо до вратата. Чакай. Върни се. Не! Успях да хвана. Добре. Тук сцената е доста ниско качество, забелязвате ли? Дрехите са ужасни, детайлите са гадни. Пусни си я, де. Явно е топло обаче. USA, Ню Джерси. Зимата на 1983-та. Ню Джерси или щата Ню Джерси? Защо не знам къде в Ню Джерси? Това прилича на острова, където намерихме Ханс. 83-та. Това са 50 години. Почти. 45. След миналите действия. Следващия ден. Not really. Много хубава слънчева къща. Прескача странно кадъра. Да. Is that you, Katie? Yes, Mom. I mean, who else can it be? Още един герой. Вау.
тази игра Like не Mom's си friends поплюват. came over again last night. She's been seeing them a lot since what happened to Dad. Алкохолец. Maybe too much. Алкохолец. Yeah. 80-те години в САЩ мисля, че не е чак толкова. Опа, какво е това? Мистер Ричард Уокър. Another letter for Dad. Last time it took Mom days to find the strength to open it. Пак ли е някакво семейство, където си губи парите? Grandpa and Grandma from New York gave it to me for my last birthday. I really ought to read it, or at least dog-ear the pages so it looks like I did. Да намачка глите, за да си мислят, че са прочели. Че я е прочела. Бива ли такова нещо? My dearest Sarah, your father and I would like to express... Опа. Така. Наша мила Сара, баща ти и аз бихме искали да изразим нашите най-дълбоки, най-дълбока скръб относно това, което се е случило с Ричард. Притесняваме се, че твоето... Удря за фало е Папа Светеца? Опа Светец? Може да си напълно пораснал възрастен човек, но все още се притесняваме за теб. Искахме толкова много те искахме, беше нашето дете чудо, така че дори сега като млада жена с собствена дъщеря е трудно да те гледаме как страдаш. Винаги си била нашата гордост и радост. Просто помни, миличка, ние сме тук. Ако имаш нужда от нас, винаги ще бъдем тук за теб, стига докато дишаме. Ще бъдем с теб, каквото и да се случи в пролетта на твоят рожден ден. Помни, точно просто ни кажи, ако искаш да останем с теб за известно време, докато се върнеш, докато си стъпиш отново на краката и ще дойдем надолу към теб веднага по-бързо, отколкото може да кажеш Джак Робинсън с най-искрена любов, мама и тати. Добре. Мама и тати, много любов. Хаповете. Какви хапове пие мама? Mom bought those again. To ease. The piano that Mom ordered will soon be here. О, мама е поръчала пиано. Tell her that I wanted a drum kit instead. Малката Лиго. Иска свири на барабани. Точно няма. Пак е изкуство. Не знам. Тази сцена специално леко насича. I hope I get to travel around the world too when I grow up. Amazon. Първата игра на Бенуа Сокал. Имаше препратки към нея и в другите игри в Syberia. Това е прилича на National Geographic списанията, естествено. Даже сигурно са използвали същото жълто или близко до него. Ох, гори ми очите това направо. Малко е неприятно. Не бих казала, че е много добър избор. Oh, hello, Munchkin. Just a bit too light for my liking. Is everything okay, Katie? Защо отида там? Много красиво местенце, окей. Ричард явно е имал много пари. Тати Ричард. Та не може ли да говорим с мама? How are you doing with your homework, Munchkin? Не ме питай за работа. Ключове ли са? Дайте да ги тафим. Не. Музикалната ни птичка. Явно като я вземем ще приключим с разглеждането. Мисля, че съм приключила и без това. Да, дай ми опцията. Inspect the house. Стига да е. Явно не съм била приключила. Oh well.
Не съм пропуснала кой знае какво. Сигурно е тази бележка тук на масичка. You forgot your music box. Be careful with that, please, Munchkin. Трябва ни драмата. Where'd this come from? I already told you. Your grandma and grandpa gave it to me when I was little. Doesn't look like it's from New York, though. I don't know. Must have been in the family forever. Как надигна вежди някаква така. I Yeah. just love it. You've always liked it. Ever since you were little. Will you give it to me when I'm big? Maybe, if you're a good girl, when I get old. So when will that be then? Later, Katie. Говориш, че да, определено. И върви супер мекичко. Имайки предвид, че изстримвам от същата машина. Ваген, 2005. Връщаме се на там. But when? In a very, very long time, I guess. When I'll be gone. Да, определено тук екипа, който се е занимавал с визуализациите си е оставил ръцете тежко. Имайки предвид, че това е кът сцена, могат спокойно да си го направят красиво, независимо в какво състояние. Dear Kate, wherever you are now, despite the sad news it contains, I hope this letter reaches you in time. Oh, give it a rest, Olivia. Ah, what the hell? You want me to call you Olivia? Fine. I've survived worse criticism. I shouldn't put it off. I better call Olivia while I have the courage. I shouldn't put it off. I better call Olivia while I have the courage. Но общо взето в тази стая качеството на играта е единственото място, на което бих се оплакала. Не мога ли да го погледна този плик? Трябваше вечерта да го погледна преди да вляза. Who do you think you are, Olivia Foster? It's easy to judge and lecture me from New York. You know nothing about what I've gone through, of what I've had to endure since leaving Hans. Така е. Няма си и на идея, съгласна съм, ама не мисля, че и пука на Оливия да ти отмъкна годеник. Looks like I'm not the only one who can't sleep tonight.
Обаче се мотаме боси. Телефон. Телефон. Don't know why I should be so nervous about making a simple phone call. Защото се чувстваш виновна, че си пропуснала на майка си погребението. Been in all sorts of danger, and yet look at me here. I'm worrying about talking to my former best friend. When I think I used to spend my life on the phone gossiping with her. So what do I risk? Criticism? The one who missed her mother's funeral because she was breaking rocks at the bottom of a mine. Айде. In any case, Olivia hasn't stopped criticizing me ever since I left Valladolid on Hans Vorarlberg's train. Вече сигурно има 2 деца с бившия ти годеник. Стига си с вайка. I'm the one who should be criticizing her. I mean, come on. Isn't she the one who took advantage of my absence to get her hooks into Dan? Now look at me, mulling over old grudges. That's exactly what I wanted to escape from when I decided to go with Hans in his train to Syberia. And then there was the departure with the Yukon tribe, their seasonal migration. Come on, Kate, for Christ's sake, stop procrastinating. Just make the darn call and get it over with. Айде. Съгласна съм. South Division, ами... Играта е много добро продължение на първата и втората Syberia, това ще ти кажа. Ако си фен на двете игри, съветвам те да я разцъкаш. Вече гоня 6-тия час, на 4 часа и 56 минути игра съм. Така че доста неща ще ти разкажа и ще ти спойлна, ако тръгна да ти обяснявам в подробности. Но със сигурност е много, много, много по-добра от тройката. Боравим с основно 2 героини. Едната е Дана Роуз в края на 30-те години, началото на Втората световна война, а другата е Кейт Уокър, която е в 2005 година в момента. Какво и става? Яката паника така ще получи там младата. Знае ли колко е часа там? Hello? Не затваряй. Не затваряй. Не затваряй. Hello? Mr. Canton, is that you? Не затваряй. Who's there, please? Got your letter, Olivia. Kate, I sent it 2 years ago. I know. Things have been complicated. Complicated? I see. And so when are you coming back to New York? You know, to visit your mother's Тая grave? тайта откаран You know I направо. can't come back, Olivia. I'm still wanted by the police over the sale of the Vorarlberg factory. Oh, I haven't forgotten. Believe me. О, сигурно е тормозят. How much the accusations hurt your mother. Затвори. Затвори, стига те гилт трипвала тази кучка. О, леле, гилт трипинга. I don't have to justify myself to you, Olivia, or to anyone else. Kate, Okay, listen to me. I thought you had plenty of time to think about how you abandoned all of us. Има пъзели, има разходка, има говорене с хора, има разглеждане на обстановката, има избиране на решения и отговори. Общо взето добре са се справили, многофункционална и е добър прогрес от 2D версиите на историята. Are you done? Oh, Kate, I should have known. And I should never have asked you to call me. Oh, shut up, you piece of crap. I hope you find whatever it is you've been looking for these past 3 years. One thing's for sure, though. You wanted to be alone. Yeah. That's how you're gonna stay. Тая па. Ха! Дет ни открадна годеника, после се набила у майка ни. И сега седи и ни шеймва и ни гилт трипва. А ние сме били роби в руска мина през тия 3 години. Много и пука. Много и пука. Изобщо не заслужава никакво нормално отношение. Проблема е, че Кейт е много нестабилна. Аз тия отговори, ако ги дам...
Няма да се усмели да ми каже така, както на нея. Каза, Кейт си изпуска нервите. Тя сега ще повърне. Паника така получава, литерали. Има много симпатични пъзели в играта, които са нетипични за двете Сайбири преди това. Третата я игнорирам. Третата Сайбирия е тотално различен проект, който е на много по-ниско качество. Иначе играта излезе буквално днес, т.е. вчера вече, в петъка, когато започнах стрима. Мисля, че 5 и нещо 6 свалях, прилоудвах играта. Не, няма трета Сайбирия. Има такова фен проект. Спinoff Syberia. Хортензии. Хидранджи. Не знам хидрангията как е на български. Не са хортензии. Хидранджи. Колко грим има, маце. Много сте се почистила от грима. Сега разбирам. Тези, които са правили кожения панталон, много повече по-добре знаят как изглежда жена в кожен панталон, но не знаят как изглежда жена в анцук. Жени, носете повече анцузи, мъжете явно не знаят как изглеждате с тях. Аз не притежавам анцузи. A new day in Vaghen. Ето. I must take the tram to that music academy where Dana Roze was a student in the 1930s. With a bit of luck, they'll have kept her records. Това са нещата, които правихме по-рано. Някакви мементота от разследването ни. Така трябва да говорим с домакинята в къщата за гости. Ето, това е взето. Сега вече е абсурд да разберем какво е пишело. Demoiselle Lenny told me the music academy is near the musical square. Maybe Frau Wagner can tell me more. Това беше задачата. Отиди... Да, добре. О, кексче. Чайче и кексче. О, не може ли да си взема? О, сигурно е вкусно. Здравейте. Hello, Miss. Защо скипна така? Miss Walker, did you sleep all right? Това не бях аз. Fine, thanks. Now, is there anything you need? Oh. I went to the Zilberspiegel refuge yesterday. Oh, magnificent. I won't disagree with that, Miss Walker. Those mountains are the pride of the town, just like old Lenny. Lenny is highly respected in Vaghen because she was a resistance fighter during World War II, right? Well, I heard about it when I was at the refuge. Lenny Renner might be a grumpy old spinster, but to us she's still a heroine. Pity the same can't be said of her father, though. Still, everyone has their cross to bear, as they say. What do you mean? No point gossip-mongering. The war was a dark time in Vaghen Как for се натегна everyone, като детенце, което слуша с интерес. От някой друг ще трябва да разберем начин. Everything seems to link the person I'm looking for with the Second World War and the rise of the Brown Shadow. Terrible times were those, my dear. Especially when Vaghen was occupied after the annexation of Ostertal. Thank God I was born just after the liberation. I see. But I guess you had to grow up with the after effects of those events. Oh yes, dear. There was a kind of conspiracy of silence where everyone suspected each other. Много хубава брошка има тази жена. Did any of them collaborate with the enemy? Малко ми напомня на Аврамската звезда. Пази, еврейската. I must have been awful. A terrible time, really.
Well, the person I'm looking for is from the same generation. You'll just have to hope she managed to survive the madness then. I'd like to go to the music academy. Can you tell me how to get there? You just need to take the tram northbound to the musical square. Is there anything I should know about the academy? To tell the truth, it's a little glum nowadays. Especially when you think it was once the jewel of the town. Where students came from all over the world to perform on the musical square, you know. Pity. It's since lost its panache of old through lack of students and means. Well, I guess I should get going. Thank you for your time, Frau Wagner. Еми, прогрес. Някъде друга да сега ходят тези, създават културен туризъм вместо тук. Вие не сте си запазили качеството. Няма какво да направим. Някои печелят, други губят. И какво? Сърцето на Оскар го вкарахме в този броненосец и ГГ. Някъде се лута и с sewer system. Канализацията. Много ми харесва в Overwatch как като правиш хайлайт запис и ти го записва в най-високо качество. Щеше да е яко, ако можеш игрите така да правят по принцип. Като правиш скриншоти, като правиш някакви in-game записи да го правят с максималното качество, независимо каква е играта. Нещо доста зареждаме. Защото отиваме на ново място, реално. Нещо ще се случва ли на този път? Има някакъв човек около нас. Я да видим. Какво ще се случи, докато пътуваме днес? Той седна пред нас ли? Wait, what? Някой ни сваля? Той е женичка. Sorry. Не, че пречи да ни сваля. Колко небрежно се натягаме на тази малка масичка в лицето на жената. Имобилин. Коли са това? Причат на вишневи ли са другите, освен гингото? Череша, вишна, нещо такова. По-скоро вишна. Мисля, че са по-едри. Тук зъби. Новата локация явно затормози. Сега като не си взе кейк, ще и те изкъркори корема, нали кейк? Този прилича на някакъв от японски, сигурно е жена, от японска игра. Отоме е така. Не знам какво е. Все така какъв пол е, но
Прилича на Отоме герой. Това ли е площада, по който се качвахме в началото с Дана? Да, точно това е. Не, Кейт качва стълби. Аз все още имам PTSD от третата игра. Може да разгледаме гетото, ако още го има. Насам. Аз ще намерим това факт ключа, който написа Дана по-рано, сигурно. Оскар! Оскар! О, тук има и някакъв монумент. О, не, пуснете Оскар! Как изобщо го хванахте? Oscar? Bet you can't catch it! Don't you dare! Put it down! Right now! Alright then. Oscar! Омага. Ох, милички. Are you alright? I had a bit of a bumpy ride, but I am glad to see you, Kate Walker. Oscar! Oh, I've missed you so much. I say, this display of Waffle, emotion is благодаря most за unreasonable, фоллоуа. Kate Walker. I do hope you don't plan such profusion every time I change bodies. It's just that I've been worrying about you. Where were you, Oscar? Well, the mechanical instinct of my host took me for a ride, all across town. It Да took me the разузнае. whole night to tame it. О, вау, I той bumped се into справя. those little rascals. Yeah, lucky I was in the area, huh? Quite. So, Kate Walker, what has happened since we parted at the Balaton River? Maybe we should just sit down for a second, Oscar. This might take a while. Да. Тези едноде листа. Не съм сигурна, че това пасва на high quality, което съм заложила в играта. Малко ми изглежда като low quality. And that's when Demoiselle Lenny gave me the address of the Music Academy in this neighborhood. I see, Kate Walker. You must think I'm crazy, huh? Running after that girl, Dana, who must have died ages ago. Не, той не мисли така. You know I have difficulty understanding illogical Тя си thought patterns. ретроспектира за себе си. What I do understand is that you need to find her. Is that correct, Kate Walker? Yes. Yes, that is correct, Oscar. I'm glad you're taking it so well. I don't see any fundamental difference between crossing Europe in search of mammoths, traveling on ostriches in an irradiated zone, or following your double. These are not things an automaton such as I take into consideration. Да, добре, разбрахме се, стига. Any other thoughts, Oscar? Well, Тези дънки, които тя носи или кожен панталон, много напомнят на едни, които се опитах да си купа по-рано, обаче нямаха моя размер. Сега се натъжих, като се осъзнах. Thank you, Oscar. Oh dear, I hope you're not going to become physical, are you? What? No, I was just going to give you a pat on the back. I would rather you refrain from having such thoughts. I am not a dog, you know. Whatever next? Anyway, we'd better get going, Oscar, and you'd better keep out of sight. Oh dear, I don't suppose I have any choice. Yes, автоматонче. Ох, как се движи, не мога. Това не е редно. Не може да си го сложим в раницата. Май това направихме. Не е раница, де. Чантичка. I'm so glad he's back. I'm so glad he's back. Може да си поговорим с Would you него. mind using a bigger bag in the future? Окей. Is it really necessary for me to be shut up in here, Kate Walker? Sorry, Oscar, but I don't want... 4 пише отгоре. Или 5. Не, пише от Vaghen. Victims of the genocide committed by the fascists during the Second World War. Oh, so many deaths. I hope Dana made it through. Интересно ми е, играта не е кикстартната. Щеше да е яко тук да са изписали кикстартът.
Съпортерите от Kickstarter. Bullet holes. The brown shadow must have shot people dead here. Execution. Execution is what it's called. Ще ти купи по-хубава чанта, бе, няма проблеми. Мен ме опасяват, че това нещо изглежда супер тежко. Автоматона имам предвид. Нищо, че е дребен. Да се опитвам да намеря къде сложихме фаключа с Дана. Може би трябваше да... О, това е много тъжно. Ако и бях оставила инициалите, щеше да означава много повече за Кейт, като го намери. Ако го намери. Някакво заведение, да. А къде е датата? То каза, че ще остави дата. Кейт стълби. Можем да се качим. Можем и да разгледаме. Ето я Вера. An automaton musician. Looks exactly like Hans's style. Like at Bohogstadt. Ей, много светло, бе. То нищо не се вижда. До академията. Можем да се качим нагоре. Има някаква порутена част. Тук подписват нещо. Я да видим. Wow. Pity I don't have time for some sightseeing. И това са от тези сценки за скриншотване. Това е църква. Това не е академията, това е църква. Тези? Това същото ли? Не. Pity I don't have time for some sightseeing. My bad. Това не е било за тези, които събират подписи. Хайде, хайде, хайде. Напред. Да продължаваме напред. Напред. Да продължаваме напред. Напред. И чекат. Не, няма да влизам. Първо искам да разгледам всичко. Опа. Можем да погледнем това. Не, чакай първо. I don't think I'll be able to open it directly. Бележка от Council, съвета. Заради бъдещата компютъризация на механичния оркестър на музикалният площад, строго забраняваме свиренето на това пияно до следващо нареждане. Септември 2005. I can't open it like this. It looks like it's been mechanically sealed.
I don't think I'll be able to open it directly. Те са го заключили, ама са оставили вратата отворена I нагоре. only know Dana as a waitress at the refuge, and yet everything seems to fit with her here. Not hard to imagine her coming here to the music academy to study. And who knows, maybe Leon waited for her outside one day as a surprise after returning from his Baltayar expedition. Сигурно умрял там. Надежди говежди, Кейт. Ще си умреш сама, да. Точно това ти каза по-рано, пишете ти най-добра приятелка. Дали ще трябва да свирим някога на това пиано? Мисля си, че да. Мисля, че можех да вляза в едно от заведенията. Искам да погледна преди това. Може и да се бъркам, но така ми се струва. That brand was everywhere in New York when I left. And now they've even got branches here. Starbucks ли е това? Мисля, че имитира Starbucks, да. По-скоро прилича на Коста, ако трябва да съм честна, герба. Какво пише? Юберраг... чакайте сега. Джошуа Денке. Ами, не мисля, че е нещо, кой знае колко ценно. Хлебчета. Купих си 1 тон мая. Днеска. Това ли ще ни е новото гадже? Някакъв продавач в... Бариста. То ние сме никоя, така че. How come the square is so well known? Because of the mechanical orchestra there. It used to be quite the attraction. Every year the Academy's best student would play along with it, as did renowned musicians from around the world. Oh, that sounds intriguing. Is it scheduled to play today? I'm afraid not. Не, ако ние не си го пуснем. Several years back, the town council discussed computerizing it. But the plan never went through, and no one has ever heard its music since. Стой гледай. Стой гледай. Ще го активираме, за да ви дигнем настроението на всички. Indeed. It attracts thousands of customers every year. A veritable boon for us retail shops. And for the people of the town, too? I wouldn't know about that. I live on the outskirts, as do most of the people. What with the rents being as high as they are here, you know? Ма пък работиш тука. Do you know anything about the Vaghen Music Academy? It's the large building across the square there. Used to be quite renowned worldwide, actually. But not anymore? Ето, очевидно да From what I функционира. gather, hardly anyone studies there nowadays. I wouldn't be surprised if it were closed. Чакайте, това нещо функционира. Budget cuts from the town council, I guess. The academy can't be very lucrative. I see. Thank you. I should go now. Auf Wiedersehen, Fräulein. Come back again. Я не ни гледай по дупето. Перверс. Добре, мисля, че нищо не спечелих от това.
Сега дали ще ми позволят от академията да пусна пианото? Ма малко пренебрежително само пианистите да могат да свирят тук. Не знам, някакси ме дразни. Това харпун ли е? Какво е? Би трябвало да е музикален инструмент. Аида. Така. 6 години от освобождението с музикалната академия, празненства. Оплакват се, че имат малко записали се ученици. Намаляват им стипендиите от съвета последните 2 десетилетия. И определено банкротираща академията. Здрасти, Марис. Странна ти е тази коса пред лицето. Да, малко не седи правилно. Кой има тук? Писмо от съвета. Музикалната академия, 15 октомври 2005. Уважаеми господа, в следствие на предвиденото в ИРД 136 член 2, изхвърлят ги, за да опразнят на или преди 26 ноември 2005 сградата. Не са плащали наем. Вау. От 15 юни до 15 октомври. Ма как може такова нещо? Бе, то вие не им давате пари. Как очаквате да платят? All these letters. They look like letters of formal notice. Probably haven't been paying the bills for some time. Трябваше да изгаса лампата, че котето дойде да се гърчи, че е светло. Хем иска да се сгуши, хем е светло. Ама какво ми мъркаш, бе? Какво ми мъркаш? So that's the famous Vaghen Music Academy? It's not what I was expecting. Много хубаво огледало. Сребърно огледало. Като името на фишата. So that's the famous Vaghen Music Academy? It's not what I was expecting. Яко инструменти, обаче зарязани. Тук има сума ти пари, е така. It looks like the rector is desperate to reduce the costs of running the academy. Само за спешни случаи, не публичен телефон, ректор Максимилиан Малер. Guten Tag. What now? Lol. If you're from the council, you can come back when I'm not so busy. Oh, sorry. You startled me. So, now what do you want? Council minion? I'm not from the council. I'm just a visitor here. I came because I was hoping to look at the file of a student from the 1930s. Oh. I'm sorry. It's just that I haven't time for digging up old files from 70 years ago. I have way too much to do here, you understand. I can tell you're a little overwhelmed. Where's the rest of the staff? Or maybe a student could show me. You are standing in front of Оле, the rector предположиха, and ама the не исках only да го казвам. employee of this academy. Супер My зле. name is Maximilian Mahler, and it falls upon me to manage everything on the premises, the maintenance, the archiving, and the lot before we close милички. next month. So, if you don't mind,
I'm very sorry to hear that the academy is closing, and I can see you're extremely busy, but I've come such a long way to see it. I'd be so grateful if you could locate it. It's really important to me. And so is this place important to me, too. And I would love to hear the mechanical orchestra play one last time before the academy closes. Ще стигнем до истината. Той е ректора, да. Alas, I can't, can I? Ще го активираме. Unless... I can. Unless what? Well, you know. Знаем. All right, then. So if I get the mechanical orchestra going, you'll get me that file, right? Yes. Oh, of course, Fraulein. Of course. Споко, аз искам да го I'll give пусна. it a try. Believe it or not, I have seen mechanisms like the one on the square before. Well, in that case, I promise to give you the file in return for your services. Thanks. But I must warn you that the square has undergone some transformations Няма проблем, ще се оправим. and some parts of the mechanism may be difficult to get to. Ние имаме Оскар. Don't worry, I'll make myself thin and slide between the cracks. You'll find some of them scattered around the square. Oh, wow. And Environmental some of the others puzzle. you'll find in the clock tower. Now, if you'll excuse me for a second. Не попитам. Now, what is the name of that student you're interested in? Roze. Dana Roze. And what were the years she attended our illustrious academy? In the 30s. 1937, to be precise. Oh. And here it is. And here you will find the annual inspection reports of the mechanisms by Frau Beckmann. Frau Beckmann? She was the rectress of the academy during the years you spoke of. These are from 1937. You see, I have a marvelous memory regarding archives. Този не е ректор по призвание, This is why някакъв I have архивист. chosen Frau Beckmann's, because there's something in here regarding that Edna Droz you spoke of. Dana Roze. Quite. You will also find some sheet прекрасно. music with annotations. This is the Hymn of Vaghen. Excellent. Play on the piano on the square in order to activate the orchestra of automatons. Once you have fixed the mechanisms, of course. All right then. Here you go. Котката ми току-що ми се просна върху ръката, с която играя. И спи. Дотърча от хола, измрънка и се плесна. Не знам как да продължа сега. This sheet music corresponds to the piano part. Someone's added annotations. They could help me play the hymn on the piano on the square, like the rector asked me to. What? I wonder what it's supposed to represent. The report that the rectoress of the academy filled in with the help of Dana back in the 30s. According to the present rector, I should find all the information I need to repair the mechanisms on the square. The report that the rectoress of the... Добре. Music Academy Inspection Report, October 12, 1937. Today, I was due to inspect the musical mechanisms that enable сега ще students играем с to give a ректорката. public display of their talent and enable us to showcase the quality of our teaching to the people of our beautiful town. Есента на 1937. Like every year, I needed a volunteer from our students to help me during the inspection. Естествено, Дана е била готов картоф. О, това е тази режисьорката. Well, you're looking off color, darling, and on edge. No, it's just that I haven't heard from Leon since he left with the Origin expedition from Kantar. And also, Well, we've got company. You'll tell me later, Dana, darling. Meantime, be good and stay safe.
Котката ми ме меси. Is everything alright? Докато спи. You look under the weather. Всички знаят, че тя изглежда притеснена. Best and brightest to fall ill now, do we? Thank you for asking, Frau Beckmann, but I'm just a little tired, that's all. And who was that lady? Just a friend I met this summer. You do keep some surprising company, Fräulein Roze. Anyway, I have something for you that will take your mind off things. Да. Хайде. Ще научим как да работим Would с it площада. interest you to see the mechanisms that enabled you to perform so brilliantly here last spring? That would be wonderful. Good. Come and join me at the kiosk when you have a moment. But don't be too long, though. Къде е то киоск? Мислех, че този художник ще ни напомни за гаджето и... Да няма предвид горе, а не. Ето с някой може да говори. Today, me and my colleagues are carrying out maintenance on the mechanical orchestra. Окей. The maintenance room of the academy. Frau Beckmann forbids us from entering. Окей. Предполагам, че киоска всъщност има предвид площадката в стената. А не някакво магазиниче, както по принцип. Не. Чакай да е. Какво правиш, ела тук? Там мога да говоря с този. Един момент. I can hardly believe I held my concert here just 6 months ago. 6 months. Seems like a lifetime. So much has happened. Meeting Leon for a start. It would be so good if you were here now. I love receiving his letters since he left to Baltea with the Origin expedition. The way he described Kantar, the capital, made it sound like a city from a dream. We've said so much on paper. And I love to read between the lines. But since the expedition left Kantar for the mountains, no news. I just hope he's okay. Едва ли има кой знае каква поща там. Нищо не е надала корема, значи децата не са от него. Sorry, lads. I've no time for chatting. Хай. Покаримаш. Това е било дубльорката от другата страна, където се припознах аз. Come and see, Fräulein. Пак тая светлина твърде много. Incredible. Isn't it just? Ой, това е Воробърк. Each mechanism housing for each musical automaton on the square is represented by one of these flags. Fascinating. Today is the day they are being serviced. Each mechanism has been inspected by an academy maintenance man. In theory, they're all functional. But if you like, you can go and see these maintenance men on my behalf and fetch back their respective reports. You would be doing me a big favor, as I have to inspect the piano in the kiosk.
And also, it will give you a chance to take a peek at each of the automaton mechanisms. Thank you. I'd be delighted. Now, take this. О, ключ. You'll need it to open the maintenance room that leads to the most impressive mechanism of all, that of the clock tower. Thank you, Frau Beckmann. Do you have any questions before you go? Do you know who built the mechanical orchestra? My father told me it didn't exist when he was young. They were built by a strange young French inventor by the name of Vorarlberg some years ago. From what I heard, he was visiting Vaghen while en route to the east, just after the huge fire that destroyed the town. He was moved by the legend of Vera Schönberg, that virtuoso who died in the fire, so he offered his talents to rebuild the city and create the mechanical orchestra. When the mechanical orchestra played along with me last spring, it was incredible. But how does it manage to play at the same tempo as the piano? It was almost like in a dream. Oh, it wasn't dream work, Fraulein, but clockwork. The piano is connected to the mechanism that you are going to inspect, and the hymn of Vaghen played on the keys. That's what sets the rhythm and the intensity of the performance, and that's what triggers everything else. What happened to Vera Schönberg? My mother always says it's the saddest story. And she's right. You probably know that Vera Schönberg was Waghen's most famous musician at the beginning of the century. But her legend was truly born the night she performed a cello concerto right here on the square. It was also the night of the worst fire in Waghen's modern history. And Frau Schönberg, she died in the fire, right? She did. As well as all the other musicians. О, сега още повече искам да косплейна Вера. Surrounded by flames, trapped on this square. How dreadful. Знаех си, че трябва да има някаква история, щом има име. According to the legend, Vera Schönberg kept playing Waghen's hymn until the very end. She understood they were all doomed to die, and her music brought them peace of mind during their last moments. Трябва да е била много добра. This automaton Така стават легенди. last spring was created in her image as a final tribute. I had no idea. Well, now you know all about the legend of Vera Schönberg. Was there something else, Fräulein Roze? Не, изобщо. I'll go and see the maintenance team. Good. Thank you, Fräulein. Много симпатична женица. Явно много харесва Дана. Оценява труда и уменията и всичко. Къде? According to Frau Beckmann, it opens the maintenance room just next to the clock tower. Окей, пак мога да сменяме между героините. Това ни е задачата. Repair the mechanical orchestra, repair the automatons on the square, repair the mechanism in the clock tower. Добре, мисля, че те са pretty straightforward. Как ще се случат? Миличка. You can tell, Frau Beckmann, this automaton still works correctly, but it's so filthy that it won't last long. It's going to take me the whole day to give it a good clean if it's to get past winter. Не дей тук ми. Не дей.
It's locked. О, тук имаме някакви неща, с които мога да почистим автоматона, дето чухме, че е мръсен. Hey, careful what you're doing here, right? Don't go and injure yourself or damage any of the material. Вместо injure чух ninja. Не виждам нищо за правене. Трябва да говорим с толкова. I just come down from the tower. You can tell Frau Beckman everything's in order up there. The mechanism's in perfect condition. According to what the maintenance guy told Dana, there should be an access to the clock tower somewhere in the room. Така ли смята да отвори? Everything's fine upstairs. No need to return. That elevator Dana tried to take, it leads to the clock tower. We need to find it, Oscar. The spare parts for the automatons on the square. Колко са окислени? Я да видим хората, дето работят върху автоматоните, какво имат нужда. Part of the mechanism was damaged, but I changed it. You can tell Frau Beckman everything's in order now. Интересно, според тия всичко е наред. Ето те. Looks like the rector was right, Oscar. I should be able to find the mechanisms he wants me to repair by following the circuit Dana described in the report. They would still need to be accessible to us today, Kate Walker. Glad to see you haven't lost any of your legendary optimism, my dear Oscar. Със сигурност не знам на кого искам да звъня. Аз май не мога да говоря с него в момента. Не. Нещо отказва да приеме кликато. Имам чувство, че мога да играя още много дълго тази игра. Looks locked. I can't go in. Ела. О, вау. Интересно. I wonder what it's supposed to represent. The report that the rectoress of the academy filled in with the help of Dana back in the 30s. According to the present rector, I should find all the information I need to repair the mechanisms on the square.
Ами супер, обаче как точно да го използвам това? I don't think they mentioned this code in the report. Nope, they didn't. И аз това съм сигурна, че не са го направили. Миличко. Къде иска? Явно трябва да знам този код. Сметка. The report that the rectoress of the academy filled in with the help of Dana back in the 30s. According to the present rector, I should find all the information I need to repair the mechanisms on the square. Не съм сигурна, че... Къде е нашия приятел с кафенето? Има доста повече неща от в началото, като дойдохме. Като че ли. Или са се отворили за разглеждане. I should be able to get through it. If I can reach it. Опа, ще влизаме без взлом. Хайде, хайде, бутай, бутай. За една година вече е загубила тренинг с бутането на баруци. I don't believe it. Because of that van, I can't get to the mechanism. Ага. I'll have to find a way to move it. Ха. Как точно? Hear me. Question director about the main piano. Kate repair. Clear the passage. Ага, окей. Този трябва да го разкараме. Само да се запиша телефона. I need to find the owner. Айде, къде е ректора? Абе, нека да има кой знае колко туристи. Човек ще очаква да е доста по-пълно, ако има толкова много туристи, как казва. Хайде, хайде, Кейт. Можеш и по-бързо да се движиш, момиче. Едно, две, три, 8, 8, 8.
Wagener Baufirma, Dietrich. Guten Tag. Hello, excuse me, but your van's parked on the square and it's blocking the way. Would you mind moving it? Oh, sorry about that. I'm with a client nearby. I'll move it right away. Thank you. Easy. First try. То път наистина. Някаква така супер доволна, не знам защо. She looked kind of odd doing that. Why was she so happy? Сега ще премести пред някои от другите машини, сигурно. А, не. Окей. Fair enough. Супер, отворих машината, но... Not really sure what to do about it. Дали тази ще ми подскаже с нещо? Не. Нека влезем вътре тогава. Къде беше входа? Къде беше? Моето. Да. Да. Хайде, качвай се, кей. Тя пък каква засилка, за да се качи на това. Тя верно загубила тренинг, дамата. Това добре, ама после как ще се излезе? Да се надяваме, че мога да отворя от тук. Now I just have to find the elevator to the clock tower. It might have been easier to ask for a clerk to let you in, don't you? А, защо излизам? Омага, не. Добре. Един клик повече от нужното направих току-що. Oh well. Има ли нещо за разглеждане наоколо? According to the report, the elevator should be behind there. Let's hope it hasn't been walled up since. There. Okay. Just need to clear the passageway. Какво стана? Трябва да задържам ли? What is the problem? Добре, секунда. Видях някакъв бутон отстрани, искам да го... Чакай, маце, чакай. Добре. Помня, че ще разчисти повече, отколкото е. Те пък как са заровили цяла врата така, не знам. И защо тя си мисли, че ще може да се движи в това? Тя ти благодаря за фалуа. Damn. Това дали наистина работи? Дали е сейф? Защо дими? Някой пуши ли тук? Какво е? Какво е това? Защо дими? Или просто котелното минава от тук? О, трябва да се качим още по-нагоре. Мацката отказва да погледне наистина, но качваме се нагоре. Добра вечер. Или добра сутрин, по-скоро в 3 часа. Ето ги птиците. Окей. Дано тук да намеря някаква подсказка как точно да боря с кодовете по другата част от системата, защото не съм много сигурна къде да ги намеря. Вероятно са в тия документи, които са в мен, но... Не ходи долу. Не е долу. После долу. Looks like I need to put that
key in the mechanism to activate it. Looks like I need to put that key in the mechanism to activate it. Така. Така. Бум. Damn. Big machine's rolling. That's it for the engine. Now I should open those large doors. Yeah. How the hell do I do that though? Отдолу предполагам някъде. Какво това? Looks like spare parts for automatons. Looks like spare parts for automatons. Взех ли го? Взех. Конче това. Ох, те миличките. I should be able to unlock the doors with that mechanism. Няма глава, май. Не знам. А то е наобратно ли? One down. Well played, Kate Walker. You seem to be on the right track to successfully completing the service the rector asked of you. Thanks, Oscar. But I still have to find the other mechanisms. Окей. Имам още 3 механизма, с които да се оправим. Това поне беше интуитивно. Въпросът е, че за другите ми трябват някакви кодове и изобщо не знам как да чета това, което имам на разположение. Може би трябва да се върна при Дана все пак и да... А, сега погледна. Има глава. Сигурно са спукани от ръжда тия неща, почти буквално. Леко с пръстите. Decide up, вика. Snake. Има ли нещо насам? По-скоро не. Окей, добре, излизаме и влизаме в ролята на Дана. За да видим дали ще ми помогне с допълнителна информация. Така, repair the automatons on the square. Добре. Ето, този мога да го погледна. Oh! Oh! The maintenance man said it was functional. I shouldn't touch it. Окей. Сега трябва да копирам това. Снимам си го. Трябва по някакъв начин да го... О, аз цялото ли го снимах или само... Не, ще трябва по-добра снимка. Права. Здравей, Мърси. Преси ми дошла. Ще не знам коя част точно ще ме насочи към правилния. И... Окей. И ще снимам цифрите отзад. Мога да ги обърна. Реално трябва да направя 6, 4, 2, 8. Трябва да направя 2, 8, 2, 9, 6, 1. Коя?
Къде е този приятел? Мисля, че е този. Хайде да мацам. Къде? Къде? Не е така. Добре, само да ги погледна пак. 0 имам ли? Имам 0. Okay. Пропускам. Има и други неща за правя. Май. Ще да видя дали съм напукал правилното нещо. Секунда. 6. Но. Така. Трябва да е. Не, другия обаче. Да видя на кой съм. Аз съм от ляво на Вера. И тя от ляво на Вера. Какво не съм направила? И тези неща трябва да има. The maintenance man said it was functional. I shouldn't touch it. Ей. Те са до 7. Какво значение има? Главата ми. Ще погледна другите да видя дали по някакъв начин ще ми помогат да разбера какво се случва. Явно не е просто да го обърна огледа, а такова да преценя каква е ситуация. Добре, ще погледна и третия тогава. Все нещо трябва да е лесно, да ми го покажат на готово. Ребе, къде е последния? Беше някъде на стена наоколо. Защо се върта в кръг? При Кейт имаше тук по стените един. Те да го намеря. Окей, мисля, че беше тук. Да, ето тук. Уоу! Wow. I would hate to be the one who must tune this. Wow. I guess a photo is in order.
2. This looks complex. Да, нека да питаме господина какво се случва с това нещо. Оп! Ето го и това. Значи, за да работи, трябва да наместим и вътрешния пъзъл, не само цифрите да наместим. Въпросът е, защо не ми приемат цифрите? If only it could be as quick every year. Добре. Айде, Кейтлин, да видим какво мога да направиш ти. Сега се върта с другата. Еми, какво да направя? Ето тук съм. Така. Четири, 5, 3. Ми с телефона, докато го гледам. Не бе. Добре, това стана. Другото защо не стана? Вау. Окей. Да. Ама това не е същото такова. Ето, да. Това не е същото. Така. Това трябва да повърна. Дебелото. Те се отварят така обаче. Кой ги отваря? Неки. Окей. Трябва да имаме едно затворено. Неки. Неки. Да, едно от две празни, едно отгоре, това се вижда, така би трябвало да сме правили. Така, тук какво имаме? Имаме две, така. Това е затворено. Това е затворено. Така, това изглежда окей. Окей. Ти заставаш тук, се качваш горе. Така. Трябва да се отвърнеш на там посока. Добре, може би с тебе трябва да направим път. Да се размъртиш надолу и да влезеш насам. Чиш нагоре. Оп! Оле, това ще е доста тежко.
Така, тези 4 са добре. Това трябва да го кача отгоре. Така, слезе едно надолу. Да, някаква каша. Това трябва да гледам насам. Тези двете трябва да ги завърта. Оп! Така ли се? Така. Така. Това, опа. Оп. Айде де. Айде де. То само насам ли може? Добре. Така. Си надолу. Кое не съм направила? Може би трябва ръчката да тръпна. Нещо, което не е правилно. Не си вярвам. Не, всичко изглежда окей. Оу. О, не! Ау! О, не! Аз правих това, което е при нея, не това, което на мен ми трябва. Тежко. Много тежко. Това е затворено. Отгоре имам 1, 2. Чакайте, все пак да видя кое не трябва да е така. Трябва директно над него да имам едно поставено, 2 празни, едно затворено, друго затворено. Всъщност, може би са си така. Добре. Какъв е проблема? Цък, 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 цък. Да, всичко изглежда добре. Какъв е проблемът? Директно е свалил обаче. Има още една малка такава. What is this? О! Къде си? Къде си? Ела ми тук. Ела ми. Естествено не си на мястото, малка гадина. Ето. Готово. Няма да го затворим, защото сме по-добри от това. Така. Това отляво навера го имам като снимки. Да видя какво не съм направила с тази конструкция. Добре, значи. На тази снимка... Миличка, няма място за тебе тук. Няма място за тебе. Само бели правиш. Айде, махай се. Така. Значи, 6. Едно. Да, бях ги разместила с едно. Усетих се току-що. Така. Инвентар. Това нещо. Какво използвам също?
Секунда, беше друга командата. Това го имам вече снимано, защото съм пичага. Какво? Интересно. Мърси! Остави пликчето. Мърси! Така. На някой вече му описано да не му обръщам внимание в скоби на Мърси. Но така. Значи това трябва да е тук. О, но. Как управлявам тези неща обаче? Something's wrong. Аха. Добре. Мър, точно така, Стефич, точно така. Така, това трябва да е на А. И... О, не! О, не! Добре, значи... Цето трябва да ми е на D. Значи това трябва да е на G. Перфектно. Махни се от тук сега да не си щупа неща. Другите трябва да са на C и G. Оп, не. Едно С. Айде де! Мизерници! Не мога да го завърта цялото. Ай, гадинки. На едно съм. Пащам чито. А заради края при бето. Окей, значи едното от... Опа. Трябва да съм едно. Насам. Така, на А. И на Д. Така. Сега. Да видим как да ги преместим. G-то трябва да е най-долу, C-то трябва да е на третото. Защо се вадиш? Айде да не правим така. С това можех много по-лесно да го направя всъщност. О, не, то не стига. Пак ще стане това? Чакайте.
Какво? What? Мога ли да ги задминавам? Да ги... Как? Мога ли? Това не мога да мине върху другото. Ме. А да не би с това да мога да го закарам. О, здравей, красавецо. Здравей. Приятно ми е да се запознаем. Да ти се залепиш за стената. Така. Дето е напред последното. Стига да е. Ато е на второто. Така. Перфектно. Много съм добра. Вера вече активирам. One more to go. Я да видим дали може да говорим с ректора. Сега. Не, пъзелите са готини, определено са нови, но не мога да говоря с него. Имам ли телефонния номер на? Nope. Не, спешният номер не работи. Кофти. Дай му още едно за нагласен, абсолютно. Прав си. Просто, нали имам допълнителна задача да говоря с ректора преди да възстановя автоматоните. Да видя кой беше последния, който ми трябваше. Мисля, че този... Този довера е нагласен. Онзи на стената е нагласен. Ето този не е нагласен. Сега ще трябва да погледна от данчето какво трябва да направя тук. О, какво ти става? Спри! Омага. Лагинг. Лагинг piece of crap. It had to fall to me. Този не е много помагащ случай. Не виждам нищо така. Спри да искам да хвана точно определена момиче.
Не виждам. Пак насече. Да, за мъничко насече. Но, честно казано, съм изключително приятно изненадан. Нула, нещо. Крия го с ръка. Сега ще видим. Дали ще ми свърши работа това. Или този просто не знае каква комбинация трябва да направи. Hello, Цани, здравейте. I don't think they mentioned this code in the report. Given the condition of that door, it should give way if I force it a bit. Тя ще го струши. Such an act is illegal. Let's just hope that no police come by here. Well. Така. Щупихме всичко по пътя. The report that the rectoress of the academy filled in with the help of Dana back in the 30s. According to the present rector, I should find all the information I need. Looks like a part is missing. Супер. Добре, че взех това. Това е същото като другото, но ме съмнява, че ще е със същата нагласа. The connection between this mechanism and the other ones on the square seems to be operational. Доста по-така. Абсолютно. Не, играта е много добра, Цани. Абсолютно. Как да боравя с това обаче? Сега да гадая ли? Какво да правя? Да пробвам с... Wait, what? Right. Okay. I think this is the last one. That's Wow. right, Kate Walker. You have to go back and activate the piano on the square like the rector asked you. Вау! Това нямаше нужда от решаване на пъзъл. Аз съм впечатлена. Ректоре, казаха ми да говоря с тебе. Позволете ми да си изпълня сайт задачата. Не ми дава. Ми не съм си... Excuse me. Ето бе. Hello. Now what? Why is the academy going to close? For the simple reason that we have no students. No students, no lessons. No lessons, no academy. And why are there no students? If that's not a stupid question. Because the mayor has taken away our grant that enabled our institution to become famous the world over. Why would he do that? Oh, budget restrictions, apparently. So, no staff. Не е предистория. No students, no lessons. I get it. But between you and Ние me сме at this counter, доста време след събитието от втората. Известно време след събитието от трета, обаче трета няма никакво отношение към историята, така че не се притеснявай. Property developers who are going to slice our institution up into shops, apartments and office spaces, just like they've done with all the other buildings around the musical square. Да. I see you're not a fan of modernizing the square. Втората е малко по-зле от първата, но е добра. Третата е спин-оф. Не си струва. For the musical automatons to be triggered by the best student in the academy, or a soloist, or a virtuoso visiting Vaghen. Not to mention buskers. They certainly don't attract any tourists. No. What they thought was they would electrify and computerize the activation of the mechanical concert. Доста често ги намаляват сибериите в различните магазини, така че не е проблем да си я вземеш и да разцъкаш. Те са към 5-6 часа. Имаше пролог в началото, който е демото на играта, която в момента играя. Демото е безплатно, нали, че не може. Това е единствения пролог. There's just one problem.
Even if I do manage to fix all the different parts of the mechanical orchestra, I still have to play the piano properly, and I haven't played piano since I 8 left души junior ли high. бе? My Браво. mom bought me one when I was a kid, but Цели. it Ево. really wasn't my strong suit. There's no need to worry. You don't need to be a virtuoso to activate the mechanism. The mechanical orchestra will come out if you play all the notes in the right order. Regardless of the rhythm, you just need to know the basics of music reading. I'd better get going then. Quite. Good luck with the mechanisms, Fraulein. Абе, намерите ли го? Свършихме ли си сайт задачата? Yes, окей. Бъдете готови, сега Кейт ще се прави, че може да свири на пиано. Съвета ще ни дойде и ще ни пребие. Не бе, не Лук, искам да се кача горе. Защо се завъртя? Катрин, моля ти се. Така всичко е активно. Така. It looks like this wheel is designed to activate the piano's engine thanks to the dynamo effect, Kate Walker. Okay. Then I guess I'm gonna have to put my thinking cap on again. Защо? О, имаме ключ. Не, опа. Съжалявам. Okay, the sheet music is in place. Така. Ако забрах, че това е ревърс. Ап. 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 Как да погледна така, че да видя дупката за ключа? I need to find a way to activate the piano. Lady! Видях тук за ключ тук. Не знам как да я... Аз дори не знам дали в инвентара си имам ключ в момента. Nope, not really. Тук ли ще излезе ключа? I can't play. The engine is off. Така. Охо-хо! Оскарчо, какво ще те прави? There is no need to get sentimental, Kate Walker. The automaton was made for a... Broken. Wait, Kate Walker. I am a highly evolved automaton. Хамстер. Yes, and built to serve От Steam си я several взех. purposes. Off you go now.
Красно. I see. You still haven't lost any of your irritating habits, Kate Walker. Look on the bright side, Oscar. Thanks to you, the piano works now. Well, hurry up. Хайде, Кейт. Можеш. Давай, Кейт. You go, girl. Аз ги имам на физически издания в GOG и в Steam. Syberia. 1 и 2. Не е лоша, никак даже, особено им ги прича не е учила мелодията. Не я е разработвала. Тя се развихри. Непрелено не е Дана Роуз, но не е и зле. О, чак до птичките стигнахме. Винаги без локтрута, Цани. Винаги. Много го мразя това с локтрутата. За мен това е мръсна дума. Евала, Кейт. Как се стресна милата. Скръц. Everything all right, Kate Walker? It's the same. Exactly the same. I beg your pardon? Да, The мелодиката. song I just played with the automatons, Vaghen's hymn, it's exactly the same melody as the one my mom's music box used to play. I used to listen to it all the time when I was a kid. We never did find out what it was. Ето да сега знаеш. Finding it today represents a major breakthrough because? Because it means that there must be a link between Vaghen, my mom, and probably Dana too. Dana, who looks so much like me. Ah, a family connection then. I don't know, but it's possible. And you can be sure as hell that I'm gonna find out as soon as I've picked up Dana's trail again. Come on, Oscar. Our dear Mahler owes us a file. О, точно така. Did I already mention how humiliating I think this is? Oh, you did, Oscar. You did. C-3PO, абсолютно същия. See you later, alligator. Те си викаха във влака. Сега сигурно пак ще има леко бавене. А може и да няма, ще видим. То не е реално нова сцена. Take Dana's file. Хайде. Къде го съвета да ни се скара, че свирихме, нали? Е строго забранено. Нещо не им излизат сметките на тия хора. Thank you. Thank you. I enjoyed your concert so much. Now I can retire fulfilled. Not forgetting something? I believe you have a file for me. Of course, of course. Here it is.
Dana Roze. А, така. Just like you asked. Thanks. Ого, доста. At last. Dana's home address in 1937. A detached house, it seems. Number 20, Brücke del Nebel. The Bridge of Mists, huh? Mm-hmm. Found what you were looking for? I think so. Well, thank you. And goodbye. No, thank you, Fraulein. Това сълзи ли бяха в очите? Да видим всичко. 20 Bridge of Mists. Не мога ли да го извадя? Само това ли? Well. Къде хукна? Сега ако се сета на къде беше трамвайната спирка, всичко ще е перфектно. Не, сетих се на къде. Игрицата излезе днес час преди да пусна стрима, така че оптимизацията все още е тежка. Изобщо не е съобразена. В смисъл, не е изобщо не е съобразена, защото... Ако видиш записа от пролога, там ще видиш изобщо не е съобразено. Защо реши насам да дойдеш? Аз правя едно и също с мишката, ти изведнъж реши да завиеш. Не ми прави този номер. Не ми прави този номер. Стълбите са за слизане и закачване. Не ми прави Syberia 3 тук. Искам да видя какво става с къщата на Дана и какво ще намерим там, така че няма да държа твърде дълго пътуването този път. Даже веднага ще го изключа, ако ми позволят. Да. До принцип тази сцена с пътуването използват да презаредат, предварително заредат. Тази как гледа. Имаме говорещ броненосец, направен от броня. Имам лошата новина за вас, че започвам да се прозявам. Което означава, че... Okay, Oscar. Now we have to find Dana's old house. Do you recall the number, Kate Walker? According to her registration form from the Music Academy, it was number 20.
И сега? Тъй... Толкова е сърдит отпред. The bridge is exactly the same as it was back in the 1930s. Except that it's cleaner. It looks almost new, as if it had been renovated. Find out the latest news. 13. Тоталното 13. 15. Значи от другата страна трябва да ходим. О, някакъв автоматон, какво продава? Вестници, може би? Я да видим. Must have got it wrong. No, Kate Walker. Нямам с какво да го задействам, за съжаление. Чакай. Добре, да е хубаво, видя го. Looks like the residents on the bridge are pretty mad at the town council. Пише. Оставете ни моста навън и вътре. Протестираме против политиката да превръщат Ваген в музеен град. Как го правят? Само за външни реновации, за да привличат колкото може повече нискобюджетни верижни магазини. Които пречи на местните жители. Добре. Какво ще си мислим сега? So Обикновено. this is where Dana grew up. I wonder if she'd recognize the town of her childhood today. I think she would. That is, if she's still alive. The musical square looks like it's turned into a tourist trap, whereas in the Bridge District, it seems like time stood still. It's quite eerie, really. Like if the neighborhood were artificially frozen in time. Що пък изкуствено може да е напълно умишлено? В смисъл да е напълно естествено, просто ако народа не иска промяна. Много красиви стълбища има. Ох! Я, какво има насам? The house is somewhere on the bridge, so there's no point looking anywhere else. Окей, де. Иначе. 22. Добре, съседната е 20. Ще я игнорирам. Да не се чудите. Тази врата е 20 магазина.
Умишлено го игнорирам, защото имам някакъв малък таск, който ми трябва да свърша. Това би трябвало да 18. Да. A book about Vaghen's history during the war. Maybe it could be useful later. Мога ли да вляза насам? Аз хубаво мога да вляза, ама нямам какво да получа от това. Насам има ли нещо? Guess not. Genot. Как да разбера новините, като нямам достъп до нищо? Може би натам мога да вървя още. Не. То може и да е след като вляза вътре. Окей. Такъв кафяв нос имаш. Лол. There's number 20. Dana's old house. Damn. Много е красиво. It's no longer an art gallery at any rate. Looks like it's been turned into another shop for tourists. Нищо ново под слънцето. Роуз. Може да е от фамилията и това Р. Guten Tag, Fräulein. Само лебедчета някакви. Made in Vaghen. Нищо впечатлящо. Харесва ми колко много места са сътворили за тази игра. All our gifts are handmade by craftsmen in Vaghen. Bullshit. I call bullshit on that one. Трябва да призна, че прилича на сетъпа, който имаха в помещението. Магазинче. Едно мъничко такова сладенько магазинче, да. Иу. Ма защо са такива... Все още има тук да ме някаква картина. Много е светло на моменти тази игра и ме притеснява, че някои интеракции не се виждат. Защото кърпичето е бяло. Просто лично наблюдение. On holiday in the region, Fräulein? Just passing through. Well, welcome to my little gift shop. Little. Frau Heigl at your service. Не трябва ли да е Хейгел, ако ще е Хайгел? Noticed you were looking at a souvenir, Fräulein. Yes, you have a wonderful choice here, Frau Heigl. Your shop is beautiful. Thank you. All our souvenirs here are pieces of craftsmanship, as we like to say. All by local craftsmen. Do you wish to buy the souvenir, Fräulein? Well, I'm actually looking for someone, not something. Someone who used to live in this house, and I was wondering if you could help. Well, there were quite a few owners before I bought the shop last autumn, so I can't really... So her name was Dana Roze. Как започна обаче веднага? I was hoping to find some kind of trace of her here, so I could continue my search. I see. Well, I have heard of the Rozes.
but I can't say if there's anything left of them inside the house. But don't you live here? Не. No. My husband and I live in the suburbs. You see, the bridge was sacked just before the war, during the pogrom against the Vagrans. Oh, truly awful events. And then the neighborhood was bombed, just after the war during the liberation. And many of the houses were damaged, including this one. Ясно, те не може да се живее в тия помещения. But they remain mostly derelict. You mentioned a pogrom against this neighborhood's Vaghen community. Can you tell me more? As much as anyone who knows anything about Vaghen, I guess. It happened in 1938, if I recall correctly. A few months after Austria and Ostertal were annexed by the Brown Shadow. What happened? Well, the Brown Shadow organized riots against Vagrants on false pretexts. It led Какви to riot, за бе? Те трябва да имат власт, за да имаш riot срещу тях. Were the Rozes home when it all happened? Like I said, Fraulein, I don't know, but I hope not. Well, it doesn't look like the house was damaged from what I can see. Била, щом каза бързи реновации. Charming, and so is the rest of the district. Thank you. That's because after the initial renovation, the council financed major Ето къде са rehabilitation отишли work on the парите. facades. But if the truth be told, they left the proprietors to foot the bill for our interiors. That's why my husband and I had to spend all our savings so that the shop interior shows the same high standard that we demand of our suppliers. That's a shame. Yes. And if the council persists in refusing to help fund the renovation works, there won't be any residents left on the bridge, let alone independent quality stores like mine. There'll be nothing left but bland franchise stores, like ясно, the one тя от further along the Индитата. bridge or on the musical square. So between the pogrom, the bombing, and the whole house being renovated, there's little chance of me finding any trace of the Rozes. It's not quite like that. To be honest, we didn't have the funds to renovate the rest of the house. Аха. So we used the upper floors for storing. Really? Айде, мат, And now пред that тия you горе. mention it, I do recall coming across old photographs То ще from краде before ли? the war, here and there in the house. То ще краде. The successive owners didn't want to throw them out, and I suppose they must have left them there. Никаква идея, Цани, тя излезе 2 часа преди съм я почнала. Unless you would Със kindly сигурност е bring the повече от 2 furniture in часа. yourself. Well, I can hardly leave the shop unattended while I go. I don't even know you, Fräulein. I see. In that case, would you mind if I had a look upstairs myself? Don't take it personally, Fräulein, but I don't know you enough to trust you. Сега ще изпасим магазина и... Now, if you'll Ще ни excuse побяга. me, Fräulein, I have a customer. I conjecture that you were inefficient in trying to persuade the shopkeeper, Kate Walker. How are you going to access the upper floors now? I don't know, Oscar. By getting creative, I guess. I conclude I can trust you on that score, Kate Walker? Какво да ти обикаля? Искам да говориш с тая, бе. Sorry, but you'll have to wait your turn, Fräulein. Окей, окей. По принцип имах Enter опция, но не съм сигурна доколко... Айде де, насам. It's right in Frau Heigel's line of vision, too. I'm gonna have to draw her away if I want to sneak through that service door to the upper И аз това си floors. мислих по принцип, но... Мога ли да направя нещо, да щупа нещо?
Не. Пак, так си викам естествено отстрани ще мога да мина. Стъбите са към гарата, по принцип. Ма защо да там отиваш? No, Оф, не бе. Ха-ха, усетих се какво трябва да направя. Whoa! That's one thing's for sure, this souvenir wasn't made in Vaghen. One thing's for sure, this souvenir wasn't made in Vaghen. The fuck? Може би с това ще мога да и разваля ефекта. What's that awful noise? Oh. Excuse me, sir. Easy. То защо ни оглежда така, бе? Ей, Перф. Fuck off. Oh, there it is. How awful. That certainly doesn't belong in my shop. То сега ще иска си го We don't купи. sell such cheap and tacky items. Еу. Да си пия. Не са на мозайка, не на душина. Why don't you try to locate Dana Rose's room, Kate Walker? Then you can look for more clues about her. Пак ли ще мога сменим между Дана и Кейт? Тук вече дишамето. Careful, careful. Това не прилича на спалня. This is where Frau Heigl must take her breaks. In remembrance of the eternal bond between the Rozes and the Zimmers. Signed, Adam Z. Yeah. It's dark in here. Hardly surprising with those windows boarded up. Гледам, че има баня, може и да е било... не, това е кухнята. Май. This photo shows the house partially destroyed. Must have been taken after the bombing that preceded the liberation of Vaghen.
от другата страна. Да, насам, Кейт. Гледай да не пропаднеш през някоя врата, стълба. Тук вече е баня. Nothing of interest in here. Прича на спалня. Ело, гълъбчета. Оле, пода. Леко. Внимай. A double bed, plenty of space. Must have been Dana's parents' bedroom. So where's Dana's room then? The number of rooms don't add up. Oh. Just what I needed. Just what I needed. Иска да сляза обратно и да погледна къде е. Окей. Опс. Имам какво да гледам, добре. A family portrait. That must be Dana with her parents. Майка изглежда леко сърдита. Just saying. Добре, че не пропадна. Nothing of interest in here. Добре. Много странно да се напасват текстурите. Boarded. It's been bricked up. Most likely during the post-war renovation works Frau Heigl spoke of. Също така, че в другата къща сигурно в съседство. Това, което ни трябва. Интересно. Поне като ни изгонят, няма да ни се налага да се връщаме. The bedroom in the background of the portrait must be located in the attic. According to the light and the clock behind Dana, her room must face north. That's it, Oscar. I think I know where Dana's room is. Enlighten me, Kate Walker. Well, one of the photos shows a bedroom that's not on the second floor, right? And we know that the staircase was bricked up during the renovation and led to another floor. Точно. So that's got to be where we'll find Dana's missing bedroom. It seems plausible, indeed. It does. And if we're lucky, the room might be pretty much like Dana left it all those years ago. And potentially И как ще разбием тухлената стена? I've just got to find a way to get to that third floor bedroom. Seeing as you failed to create a positive bond with Frau Heigl, the next rational step would be to take a look outside the building. Да. You're right, Oscar. Let's go and see. И изведнъж ще излезем от... не ми харесва идеята. Ще ни хванат, нали? Не, още не. Близко до водата, това не мога да е здравословно. Веднага ще ни хванат, че сме тук. Не ни хванаха.
Няма ли да ни питат къде сме били? О! Hello. Така, сега като знам, че ни трябва да минем по тях и веднага им обръщаме внимание. Oscar, I need your opinion on this. Качи се, Оскар. That's better. Давай, Оскар, качи се. Looks like that fire escape staircase serves every floor of the house. That is correct, Kate Walker. Perhaps you should find a way. Не думай. Better try something else. Аз виждам само една интеракция. So what do you think, Oscar? I think I would have liked a body with longer front legs. I was talking about the window up there. Must be Dana's room. О, има роял вътре. Of course, there is a high probability that you are not wrong, Kate Walker. Looks like the staircase serves every floor, including Dana's. I conjecture that you are probably right, Kate Walker. Чакай, трябва да изпълним стъпките както са заложени. The second floor windows will be of no use to reach the staircase. Well, we can't get to the staircase from the first floor windows. Indeed, Kate Walker, all the windows you could have used are obstructed. Много е safety first цялото това нещо. Как се накланя се едно? The ladder to the first floor is up. It's too high for me to pull down. Looks like there's a mechanism up there to lower the ladder. That drain pipe leads to a ledge that leads to the staircase. According to my calculations, the drain pipe will not hold you, Kate Walker. And even if you were lighter, the ledge is too narrow for you to stand. Глупости. Hey, are you trying to tell me something, Oscar? Да, надеблява си. Yes, you are too heavy and too wide, Kate Walker. Искреността на Оскар. Такъв е аутист понякога. Извинения, нали, образно казвам. So basically, it's not going to be easy to use the staircase to get to Dana's room. There is no other way. Access is denied from inside the first and second floors, and the third floor stairwell is bricked up. The fire escape staircase is the only possibility, Kate Walker. But you cannot climb up the drain pipe because of your weight and size. I heard you the first time, thanks. You are welcome. Нищо то мускули и кокали не е от дебел. By the fire escape staircase, and that means lowering the ladder from the first floor. Това ще им ятай. Сега е момента, Кейт. Докато ти обяснява, че си дебела. Well, in that case, there's only one solution. As you're so light and slim, Oscar, you'll have to climb up the drain pipe and walk across the ledge for me. Then you just need to activate the mechanism to lower the steps so that heavy me can take the staircase route.
I was not made to climb up drain pipes, Kate Walker. I am a precision-made automaton. Come on, Oscar. You saved the day more than once at Baranor. It must be second nature by now. But how can I lower myself to scurrying like a rat? Because you're a fine fellow and my faithful friend? А, така. Издудвай го. Омага, командвам Оскар сега, не мога. Хайде. Той са заклещи. Ритай. Ритай! Шут. А, не, тя ще го бутна с ръчички. О, колко е миличка. Climbing like a common squirrel. This is a disgrace. Как му тракат крачетата, бе. Yes, Kate Walker. I just need to... Hang on tight, Oscar! Oh, I am Kate Walker. Believe me, I am. You gotta jump now, Oscar. Hurry! Well done, Oscar. Glad that you sound. Нищо той Бруно доса, че се защити. I'm also glad you haven't lost your positive attitude. Давай. That useless body. Now I must find another way. Пада му изотгоре явно. I'm climbing up all over again. Be careful there, Oscar. Как се катери с тия кръч? А, не, Оскар. Оскар, не се разсейвай. Леле, какъв е разсейващ. Oh dear, that can't be good. Oh dear. Now, Miss Pigeon. Madam Pigeon then, I beg your pardon. Now, Madam Pigeon, would you be so kind as to make way? Мини през нея. I guess I'm going to need help here. Сериозно? Kate Walker, How am I supposed to get rid of that pigeon? Изи. Вярвам в тебе, Can't Кейт. throw it at the pigeon, but maybe I can use it some other way. Маце, можеш и върху пиджана. made our point, I guess. Поли ще ни спре тука. Now, maybe this body will be useful in the end. Това е забавно. Айде де, иначе. Не помислих, че ще падне. Сега ще има ли, ама нямам ключ, Кейт Уокър. Имам ключ, Кейт Уокър. Айде де. Трябва да задържа. Добре. Венсеремус, браво! Браво, Оскар! Браво, тук по клавишчиката. И ти е някаква такава. Чакай да се кача по стълбите бавно. Locked, of course. Айде са. Ох, не бе. That doesn't work. Искам Оскар. Kate Walker, if I were meant to be used as a cannonball, Да се щупи прозореца с него. this is highly irregular.
Tuck your head in, Oscar. Нагани се, вика. Сгани се, скри си главата. 2, 3. Изчупването дойде много преди изчупването визуално да дойде. Undignified. Разгани се, айде. Oh my. Oh my. Тия хора. Is this any way to treat an intelligent automaton? Да. О, кукли, брояла и партитурите. Всичко си има He мъцка. would say, "You've saved the day again, Oscar. You've А? exceeded all expectations Как by кукушка. far." Пъхай го в чантата. А така, натясно. Да се знае. Снъгли. Снъгли! Okay, let's try and find out what became of Dan. No doubt about it. This must have been Dana's room. Колко красив роял са изели. Личи, че с хора да се занимават с изкуство. Тия инкрустации са... Предполагам, че ще имаме флешбекове някъде тук. A part's missing. It's from the Music Academy. Music symbols, but they don't seem related to the diploma. Ключ, нещо изтъркано, пауза. Music symbols, Нота. but they don't. It's from the Music Academy. Сигурно е ключа за тук. It's blocking it. Я пак да погледна. Не мога да зумна. Пауза. Прича на сол ключ. Почти съм сигурна, че е сол ключ. Има ли сол ключ някъде тук? Има такъв ключ. Браво, аз откъде да знам кое е точно от тези еднаквите? Това е само едно. Това е само едно. А тук обаче. Oh! Nope, won't work. I guess I should use some of the clues I collected. But I get the wheels on the lock seem to have different heights. I wonder why. Тук нещо не ми се препокрива. Но не мога да видя кое е това, което е по-на. Ма те са само едно. Nope, won't work. I guess I should use some of the clues I collected. But I get the feeling there is more to find in the room. Nope, won't work. I guess I should use some of the clues I collected. But I get the feeling there is more to find in the room. Да бе, ама второто... Опитам се да го намести спрямо това, което виждам. На мен ми прилича на сол ключ обаче. Буквално ми прилича на сол ключ. Не знам как го... Има някаква чертичка отгоре в центъра и завитичко тук. И изглежда кухо.
Добре. It's blocking it. Thing's stuck. Има още едно. Айде де. It's blocking Ама... Листенце. Пред огледалото точно. Ево. This was written not long after her time at the refuge. A letter from Leon. So he did write back to Dana after the expedition left Kantar, the capital of Valtayar. My dearest Dana. The high plateau of Baltayar, October 25th. My darling Edelweiss. My darling Edelweiss. Я заради това не го отчела писмото. For not sending you news more often, and for not being able to receive news of you. I find myself now where probably no other modern-day human has ever ventured before. I regret to inform you that I won't be able to go back to Europe with my fellow survivors. Fellow Survivors звучи доста мрачно. Something bad happened during the expedition. I, no doubt, am partly to blame. Nevertheless, I would like you to know my version of the events. С него ли ще играем? I don't know. After I don't hard know. days of hiking, we set up our base camp on the threshold of a high valley where rhododendrons grew. Това, което определих на пагода по-рано. Някаква рисунка беше. All the witnesses seemed to concur. This was where the Gorun, the famous man of the mountains, was most frequently sighted. For many long weeks, we explored without success every valley and mountain surrounding the camp. Autumn was approaching, the rivers started to freeze at the edges, and the prospect of having to head back with nothing for our toil was becoming more and more apparent. The joyful banter of the first weeks was no more. The men were becoming Тия са много лесни да много лесно се разубеждават. especially our chief, Reinhard Berger. Бургер. Бургер.
Up we get, Leon. Another day on a wild goose chase. I'd better get kitted up before going out. Horst has already left. The scolding that Berger gave them yesterday about their lack of results in tracking down the Gorons really got to him. Доста яки сцени. Определено са се постарали с тази игра. Must remember to fill it up before I leave the camp. Quoi? These biscuits don't compare with old Gustav's cooking, but at least they fill you up. No chance of me venturing into the mountain without that. Я да видим. Ага. Просто неща, дето рисува. О, чакайте бе, той има за рисуване. За четене. But with Berger putting on the pressure at the moment, I doubt it. Доста досадно с този read бутон. Hope I can get back to sketching the valley. The letters I got from Dana before leaving Kantar with the expedition. It's tough not to be able to receive. I'm so glad Junta lent it to me. I was able to take wonderful pictures behind Berger's back. Значи. Защо такива... Goethe's Faust. One of Junta's posh friends, Murnau, if I remember rightly, Sauer's thesis. From what I understand... Да разчиста този спамер. Досадни ботове. Да. To work for the Brown Shadow because they were the only ones who would finance his research. What a waste. Ми задачите search the camp before you leave me. Oh. All those books. Only Horst could cot about works of anthropology beyond the frontiers of the known world. The March of Science knows no... I should take my gear before going out. Добре. Заради тия ботове чак моя стрим има бан. На някакви неща. Тук е блед. Do you know what time it is? Time to be heading out? Enough! You couldn't care less whether we find the Gorons or not, could you? Well, mark my words, Coppertease. You'd better change your bloody attitude. The day's only just bloody breaking. I couldn't give a damn. Everyone has already started except you. So you just get your butt upstream and help Sauer carry out his research. The idiot is capable of getting himself lost again. All right. I'm not your enemy, you know.
I don't think you understand the gravity of the situation. То цитат е много добър. Find a specimen of the Goron. The brown shadow will... Look, just go find Sauer, please. Sauerkraut. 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 Poor animal. То пък какво, веган ли? Mind with this search for the abominable snowman of his. No one here. Bauer and Jaeger must have already taken off in search of the Gorum. Jaeger and Bauer have been a bit heavy-handed with the alcohol these past few evenings. Не думай. Morale of the troops is at an all-time low. Има ли как да разбера? Jaeger and Bauer have been a bit heavy-handed with the alcohol these past few evenings. Morale of the troops is at an all-time low. Чух се дали не е звука в този пъзъл, обаче не. Окей, ще излезем от тук. With this, I'll be able to venture out for as long as it takes to find Sauer. Not what you'd call cute, this Gorun. Just as well they haven't found it yet. Can't have been easy for Bauer to leave. Bauer's daughter. This medal must belong to Bauer. He must have left it behind when he turned in for the night. 04081937. The mountain's dangerous and we're prepared for the worst. I only hope we don't have to use it. Я да видим някои от тия комбинации дали могат да докарат отключване. Easy. All shipshape. Typical Bauer. Bauer, oh you little... Какво направя? Уважаеми господин Хъс, напълно разбирам гнева на кафявите сенки, ако експедицията се провали. Имайки преди това, ви увелявам да не съдите господин Бергер или моите колеги учени. Ако има някакъв вид причина да вините, когато и да е било,
Тогава погледнете към Леон Кобатис. Неговата тотална липса на добро намерение започва прогресивно да се проявява. Със сигурност ще дойде като... Няма да ви изненада. Няма да ме изненада, ако намеренията му са да саботира цялата експедиция от самото начало. Сладур. Добре. Здрасти, картофче. Аз като чакам някоя игра няма да остава тук. Така. Go and find Sour. Да ми кажеш инфо. Кажи ми инфо. Ах, то защо се върти в кръг? Сестра ти мързи. Всички ни мързи. Чакаш да те убият. Better get going. Споко бе, аз не се оплаквам от нищо. Спокойно и мирно. Това е пътеката, през която минахме скейт по-рано. Тут паднало дърво. Autumn is here. We'd better leave the mountain soon, or we won't survive. Скоро, колко скоро? И коя е Autumn? Autumn is here. Това е същото. Okay, sorry. We'd better leave the mountain soon, or we won't survive. Аз тук дойдох. Продължавам насам. Anyone there? Да, убийц ти. Looks like someone's left their gear over there. Better check it out. Stopping to read in the middle of the wilds. That's sour all over. Как сте хора в чата? Картофчо дойде. Картофчо дойде. Да пита. One of us must have stayed here. For a rest, maybe? One of the scientists must have stopped for a rest here. Most probably Sour. But what made him leave in such a hurry that he left behind all his gear? Ръка, спри се. Спри се. Върни се. Не, върни се. Откъде дойде? Не, върни се. О май гад, върни се. Не. О. Мър. Харесвам тези звуци. Мър. Какъв е смешко. Изненадай го изотзад. Давай, Леон. A go room! Yes, it's a go room! I heard him cry as I was taking a break near the path. Hurry, we must go fetch the others. You go, he looks injured. I'd better stay and try and reach him before the current carries him away. Right, Leon. Okay. But don't lose him. All right, little fella. Don't move. Не, чакай, ще умреш. All sorts of debris has been carried by the river. But other than trying to build a raft, I don't know what use it can be. The trunk isn't very thick.
Да, абсолютно. Само аз и ти сме. Стефича е леко задрямващ. Ама като цяло си е тука. Лека, картофче, лека. Мале, вместо да вземе брадвата, дед беше по-долу. И как точно не изпуска от поглед съществото, докато го прави това? Лека фриз уейдж. Не, да, и ти лягаш точно добре. Как го направи това с мачетето, бе? Easy, Leon. Now's not the time to get a dunking. Да, то ще се пребие. Не знам как и кога, но ще се пребие. Виж просто на маймуна. Това ли онова дет ни наблюдаваше в хижата? Що има гащи? What can I give him to show I mean no ill? There you go. Обикновена бисквитка. Good boy. It's all right. Don't be afraid. You're all right, fella. Ще паднеш. Стига си вървял назад. Чага. Не ми харесва как вървиш. Само чакам то да умре по някакъв начин, Леончо. Блеш тука така, бе. Пребито ли е? Какво му е? Що се влачи по земята? То малко, бе. Трябва да вземеш една бисквитка и да я задеш пред него, за да знае какво да прави с нея. It's good, isn't it? Leg broken. I just want to look at it, all right? Look, little fella, if you let me see your wound, you can have another biscuit later, yes? Разбира ли го? Влачи се, то се. Must be very painful. You're a brave boy. If I could clean the wound and brace your leg, we should be able to get you back to camp and make it better. Hold on. I'll be right back. Just be patient, little fella. I'll be right back. They're straight enough to help get the Goron back to camp. I could use those creepers to tie up the Goron splint. They seem to be stuck. They should do fine to hold the Goron splint together.
Here we go, fella. Той обаче избяга, ако не го... This is going to sting us. Да, се едно те разбира. There, wasn't so bad, was it? То ще продължи да си боли. Мисля, ще зарасне право, евентуално, може би, ама това не помага за болката му. Би трябвало да избягал 20 пъти до сега, независимо колко боли, защото така не ще го боли. Now we just need to find a way to get you back across. А то си реди камъчета. Или? Right. Hey, did you do that, little fella? Well, better drawing than talking, huh? Няма да мога да мина оттам. На конче. Или с въжето. Нещо не ми вдъхва доверие. Чага. Това не е сейф. Старо изсъхнало дърво, вие не сте толкова слеки. И той не се движи стабилно. Ти залитна дори когато беше сам. Как се случва това? Now we just have to wait for the others. Он ще дойде и ще го убие. Или поне ще опита. Huh? Ah, you want another biscuit? You learn quick. It was a young specimen, my darling Dana. Almost like a child. And as soon as we made eye contact, I knew this was a creature endowed with reason. Тя колко време им отнес? Пушките ли дойдоха? Не, с ковчег. Направо. I immediately sensed we did not share the same point of view. They seemed blinded by the discovery. They couldn't see the individual. Те ли са го убили? Не, той разказва в писмото, няма как да е така. Прави това е подсмърчили, ревели, какво прави? Или души? Поли ли има? Това е на Ханс Ворълбърг, нелегалното дете. Just a subject for study. In their excitement, they seemed to lose all common sense. What is wrong with it? Какво го питат него, нали те са учени? Fruit. Have some fruit. You shut him up in a cage. What do you expect? He's frightened. Shut it up, or I'm going to gag it. Опа, мама ще дойде. What's that? Здрасти, Тъндърчен.
Easily located. Мама ли е това? Тати ли е? Тати е. Ти имат пушка, ще го застрелят. Оф, трябва да си лягам. 5 часа стана. And deprive us of an adult specimen? Are you mad? All right, Mama. Look at the size of her burger. Wound her. They will never get her back alive. Who said we need her alive? They can't all be live specimens, can they? No! Много човекообразно са го направили. Мисля, държанието им. Те, ако живеят толкова откъснати от хората, не би трябвало да имат наблюдение достатъчно, че се държат чак толкова човекообразно. Той умря ли, бе? Какво стана? Как умря той? Аневризъм ли получи? Спокой, аневризъм ли? Bauer, wait. You saw. It was an accident. He was going to kill the Gorin, sir. So I had no intention to... Shut it, assassin! Oh, wow. Пак. Да, луди хора. Останали са без интимности, без пари, без готина храна и без... Какво ли още не? Зарязаха ли го? Те забравят, че те са учени, докато аз съм опитен планинар. That stone looks sharp enough. If I can reach it. С крак, надявам се, ще опиташ. Не, няма да стане. Преклено е очевиден като решение. Добро утро, тъндриче, тогава. Typical horse, eh? Always the good Samaritan. И как ще яде? Аз ще го довържа. Добре. Може да го завържат през кръста просто. За допълнително. They intend to hand you over to the authorities in Kantar for the murder of Reinhard Berger. Doesn't surprise me. Ето той го уби. I came across a letter from Bauer that made me the scapegoat for everything that's gone wrong. Bauer had been planning this for some time now. Well, that's not how it's going to be. I don't agree with what you did. But you don't deserve what Bauer and Jaeger intend for you. You must pretend to be tied up. Wait for them to fall asleep. Then take your gear and get as far away from here as possible. Hear me? Yes, but what?
So there you have the full story, my darling Dana. I don't know what will become of me, where my escape will lead me over the coming weeks, or what my life of a murderer on the run will be like. Това беше малко прекалено линейно за моя вкус. But always remember that my love for you is as strong as ever, and that my greatest desire is to hold you in my arms. I love you more than anything in the world. Leon, your mountain artist. Dana! Oh my goodness! Dana! What's wrong, Puppet? Lena, come, quick! Да, тя получила някаква сериозна травма. Иначе за играта все още няма данни колко време отнема. Нито локтрута, нито нищо. So much has happened since I received Leon's letter a few days ago. I'm slowly recovering. Today, Papa and Mama told me that I was going to leave for a while. Ще спасат от I'll нападенията. explain what's going on. But I don't know where to begin. Сладка нощничка. I need to gather my thoughts as I finish packing my suitcase. Или това е рокля? Ю. Оу, тежко бременна е. I can't believe Leon is on the run, all alone in those mountains in the middle of winter. Тя заради това така се е травмирала от новините. Come on, Dana. There were enough tears already. As I said, dear diary, I'm leaving tomorrow. Papa and Mama are sending me to a sanatorium out of town for a few months. They say it's for continuing my convalescence. О, това е на оперната певица санаториума. Away from prying eyes. My parents have accepted the offer from their longtime friends, the Zimmers, to pay for my hospitalization at the sanatorium. The Zimmers said it was in the Не name of знам, their аз long на friendship третата with игра Papa and отделих 2 часа и 40 и няколко минути само за да я накарам да мине през едни стълби. Не знам колко време отнема. But I think they feel bad that they can afford to flee Vaghen in the Brown Shadow, whereas Mama and Papa can't. Според мен техните искат си останат се правят на важни в готината скъпа къща. The ideal summer and winter resort in the most picturesque and enchanting spot looking over the River Dombra. Well, let's hope that's true. I was planning to give up all my old toys and dolls. But now I guess I'm going to need them in a few years. Много си зле, маце, много си зле. Един мъж видя и му роди. My cough. Mama is forcing me to take it again since I collapsed after getting Leon's letter. I should pack it. I'll put you away in there as soon as I'm done, dear diary. Better to keep you safe than risking to lose you where I'm going. No need to go in the bathroom.
Вземи тази снимка. Poor Papa and Mama. They were devastated when the doctor they called after I collapsed discovered my secret. That secret I dared not speak about to anyone. Not even you, dear diary. Now I can tell you. I'm pregnant, dear diary. Leon is the father. There were a lot of tears and screams when the doctor told Papa and Mama. But they finally decided to pretend that the baby will be the foster child of a missing relative. I know everyone expects me to feel guilty, but I can't help thinking of names. If it's a boy, of course it'll be Leon, to bring his father good luck. And if it's a girl, I think I'll call her Anna. Само Ана Върбърг ми е в главата в момента. Papa looks 10 years older since he learned of my pregnancy. But what seems to have affected him the most was to ask. Mama says Leon is nothing but an unscrupulous adventurer who took advantage of an innocent girl. But I know it's not true. Да, нормално, че няма да го харесват. Няма го, като за начало. О, да, изпусна доста неща. Ама то вече карам 9 час стрим, така че. Нормално. Много ми се искаше да мога да изцъкам цялата наведнъж, ама... късно е. И те какво прекъсват и образованието, защото не искат да вземе да излезе бременна. Bitch, please. Papa and Mama have locked me up in here since they discovered my condition. I'm going to miss playing the piano while I'm away, let alone going to the academy. I'll put you away in there as soon as I'm done, dear Още ли не е приключила? Какво ще мога да правя? Better to keep you safe than risking to lose you where I'm going. Yunta inspired me, I guess. I'm almost done here. I just need to add my medicine and the brochure Hertzimmer gave Papa and Mama. Така, и снимката и сме готови. Well, that should be it. I'll put you away in there as soon as I'm done. О, добре, ще трябва да си затворя куфара преди да го прибера. Annoying. All I need to do now is to conclude my diary entry and hide it somewhere safe with Leon's letter. I'll put you away in there as soon as I'm done, dear diary. Better to keep you safe than risking to lose you where I'm going. Това вече го разглеждах, защо ми дава да го гледам още. Сбуквай се с дневника си. Now you know everything, dear diary. It is now, I guess, the time to say goodbye for a while. Okay.
Obviously не се е върнала изобщо. All I can hope now is that Leon will survive winter in those faraway mountains. No chance. And that he will find a way to come home and clear his name. We will wait until then, me and the baby. Жени, брат. Само чакат да родят. Me and the baby? Do you still think there might be a family connection between you, Kate Walker? Да, абсолютно. Няма спор по темата. Следващия въпрос. I don't know, but every time we find a new piece of the puzzle, Dana's story becomes more complex. What do you plan on doing now, Kate Walker? According to the diary, Dana left for a sanatorium outside of town. The records might tell what became of her and her baby. But before we go, there's something that's been bothering me. Ага. What is it, Kate Walker? Кажи. The pogrom that Frau Heigl told us about, the one during which the house and the neighborhood were ransacked, happened in 1938. Как е бременно от Леон, като той си е тръгнал и 37 ли? That she was leaving for the sanatorium for a few months at the end of 1937. Indeed, Kate Walker. So it is very likely she was safe and sound over there when the pogrom occurred. Yes. But what if she was home with her baby? I need to be sure before we leave for the sanitarium, Oscar. We need to search the neighborhood for more evidence. All right, Kate Walker. Where you lead, I will follow. As long as you don't forget your bag. Trust me, Oscar. You're the only friend I've got right now. I ain't losing you. Забравих, че трябва да си тръгнем от тук. According to that book, the pogrom occurred at the beginning of November 1938. That's a good clue, I guess, but I need to find more. От заведението явно няма да получим информация. Така. Не. Go down? Че къде мога да слизам още?
То видях някакъв странен надпис Go Down. Това го нямаше преди. Strange. Това монумент е виждал и по-хубави дни. Ackerman, Fisher, Yorga. I can't find Dana here. Keller, Meyer, Ortel. I'm getting close. I doubt I can be of any assistance here. Otto, Pfeiffer. What if... Some of the names are covered up with dirt. How could I clean it? Мога да го стържеш. Или... Wrong one. Must have got it wrong. No, I don't think so. I am sorry, but there is nothing I can do for you here. Няма нищо в инвентара, което да ни свърши работа в момента. Ще има буря. А дали за днес или е някакво вековно? Protests in the neighborhood and a big storm coming tonight. I sure wouldn't want to be in the mayor's shoes right now. Anyway. Ще би от строежа има нещо, с което да мога да почиста. Souvenirs here look more upmarket than the ones I've seen elsewhere. Не, стой. Все едно, ако и викам, ще ме разбере по-добре. Странното е, че литерали буквално мога с всичко да го почиста това. Дори с отсет от заведението. Стига да е. Толкова с възможности. Горе на спирката да не би да има нещо. Nope. Не.
И си ходи където си иска и изобщо ни дреме. Не. Can't leave now. There are still things to do here. Да бе, това добре, маце, ама... Какво да почистим? Шпателка ли ни трябва? Не питаме тази женица, освен макар че не ни харесва. Ние вече се разходихме в имота. Не, тук няма абсолютно нищо полезно. Добре. Не знам, че нямам нищо да правя тук. Коте, не падай, мърси. Те ми толкова са втечни, че ми се изсипва от скута в момента. Налага ми се да я придържам с една ръка. Четка. Странно предложение. Четка. Аз нямам активности. Просто нямам активности. DMS активност. Айде те, ела отсам, Миричка. Така. Как стигнах до там? Сега не иска да мине. Искам командата за слизане. Ето тук съм. Какво е това? Това е командата за влизане. Не, няма да се псуваме сега. Така.
Какво имам в инвентара си? Impossible. I was not conceived. That doesn't work. Better try something else. No. No, I don't think so. Не. Това може би е Роза. Това тук. Как да борава с това нещо? It stops just before Dana left for the sanitarium in the winter of 1937. Olivia sent me a plane ticket for New York. What if... No, forget it. Нямам много идея какво да правя. Имам чувство, че това е защото мозъка ми вече не функционира. Така че... Проблемът е, че не се сещам какво бих могла да използвам за този случай. Това е магазина. Имам кутия с инструменти и не мога да я ползвам. Интересно е дали ако тръгна нагоре към гарата ще ме пусне. Какво има? Кабели. Няма, защото тук има някакви инструменти, но те не са активни. Така че не това са инструментите явно. It's not the time to take the tram back. There's still a lot to do here. Да. Явно трябва тук да свърша това, за което съм дошла. Но нямам ни най-малка представа как да го свърша или къде. Защото просто не виждам активност, където мисля, че трябва да има. Go up, go up. Защото тук има четка, там имаше някакви други инструменти. Обаче, за съжаление, тези неща не са полезни явно в случая. Нещо в къщата може би трябва да намеря. Сега ще погледна.
The room was ransacked and pillaged during a pogrom of the Brown Shadow, I guess. God, I hope Dana was away that day. Threats riddled with misspellings and slang. Frank Hoss, that member of the Brown Shadow who had it in for Leon at the refuge. Looks like he never forgave them and was after Dana during the pogrom. Indeed, Kate Walker, but the very existence of this message could mean she wasn't home when those Не, продавачката е безполезна вече. Come on, Oscar, we need to find more clues. Ага, да, пропуснала съм неща. Dana's initials. So, according to that letter, Dana was supposed to stay at the sanatorium until December 1938. Looks like there were medical complications. Моля, така. Много благодарности за новото ударение. Информирам, че ще остане до декември 38. Влошаване на здравето и ще продължим да се грижим за нея. Сестра Магдалена. Баден санаториум. We're getting close, but it's not enough to draw conclusions yet. Би била благодарна, ако мога да сляза на долния етаж, примерно, ама... И тия бележки с какво ми помогнаха? С нищо. Не е тералеж броненосец е, защото такъв автоматон намерихме да му сложим сърцето в него. Hello! Благодаря за фалуа. Иван? Иван? Нещо май не ми излезе нотификацията. Къде ми е мишката? Здрасти, здрасти. Аз вероятно скоро ще приключам с стрима, защото съм много изгубена в превода в момента. О, имам кърпичка. Може би с това ще мога да почиста. Лол.
А, не бе, другото. Ха, лол. Стига бе, само с кърпичката. Доста прах това. Сигурно сол от водата. Anton and Lena Roze. И двамата са гъги. Dana's parents. Oh God, they were killed during the pogrom. Е, очаквано. Dana Roze also mentioned? It doesn't look like it, no. But I need to be sure. I think that's it, Oscar. We know that the pogrom occurred at the beginning of November 1938. Dana's parents, Anton and Lena, were killed, that's certain. But Dana was supposed to be at the sanatorium back then. Which seems to be confirmed by that message Herr Hoss left in the house. Message fika. Exactly. So I guess we're done here, Oscar. Let's take the tram back to the guest house. We'll try to find that sanitarium first thing tomorrow. Супер. Айде, тръгваме си от тука. Обратно в гестенхаузето. Успях ли си покрия? Да. Не инспект, моля ти се. Тръгваме си от тук. Тръгваме си, казах. Тръгваме си. Айде, ще изчакам 9-тия час да падне и ще закривам стрим още 20 на минутки. So, there she is. The famous Kate Walker. А ти пък коя си? What? Dana Roze. What? What? I knew her very well. Окей. Our Dana darling. Коя си ти? Waiting for the Преподавателката? tram, aren't you? Well, we'd be better off speaking at the guest house. I hear there's a storm coming. Да, има Pleased to красив make костюм. your acquaintance, Miss Walker. Colonel Blake. Colonel Blake. Colonel Blake or Fraulein Junta. Connecting the dots. Я виж ти. You're a very clever young woman. Фотографката. But you must be eager Окей, to значи know ректорката why I'm отдавна here in починала. front of you, bearing the surname of one of Her Majesty's military officers. But here's our tram. Would you be so kind? Айде. Само потвърждава полковничката, че наистина е била добър агент едно време. Колко хубави скриншоти ще станат тук, нищо, че не игра на максимум quality. So, Miss Walker, you've been rather quiet. I would have thought you'd have some questions for me. No? I read that you used your prestige as an artist to spy on the Brown Shadow for the UK before and during the war. So, what is your real name then? Junta Steinhoff or Colonel Blake? Janice Blake is my name, Miss Walker. It's not the sort of name the Brown Shadow would have trusted. I'm sure you'll agree. So I took my mother's maiden name as an alias. Both my parents were diplomats from Austria, you see. So you were some kind of double agent?
Искам да ви кажа, че не ми трябва мъжон. Имам си котка, тя ми топли ръцете. Докато спи. You mentioned the guest house. Are you staying there too? Не, абсурд. А, да. Вау. It's actually Frau Wagner who told me about you. When she told me that you were looking for Dana, I knew I had to talk to you. Сега жабешките очи ги няма при нея. При бабата ги има. And the rector then redirected me towards the Bridge of Mists. And that's how I ended up wandering up and down it, asking about a mysterious American woman with a painting. I guess you have new information about Dana for me? I might very well indeed, Miss Walker, but what if you told me first what that little investigation of yours has dug up about Dana? I know Dana was very concerned about Leon being on the run after the death of that scientist, Herr Berger. I can't Това е бургер с херинга. How could he survive through the winter all alone in the mountains in a Не е strange сам. country? Уния същества също ще го пазят. How could he? That's exactly the right question, Miss Walker. That origin expedition in Baltayar. What a mess that was. I discovered today that Dana became pregnant that summer of 37. Leon was the father. So her parents decided to hide her in a sanatorium outside town. Which, I assume, saved her from the night of the Brown Shadow pogroms in Vaghen. You assume right, but her parents, on the other hand. Yes, I heard they didn't make it. Poor bastards, if you'll pardon my French. So, that's basically all I know. Can you tell me what happened to Dana after she left for the sanatorium to have her baby? I must confess, Miss Walker, that I was afraid you might overlook some of the painful information here, which is clearly the case. Hey, wow. What do you mean? Look, I think it would be best if we stay in this carriage until the very end. I know it is an odd request to make, but you really must see this for yourself. Well, Until then, I recommend you look outside the window. I guarantee it'll be worth your while. Вагенбаден. Вагенбаден, Вагенбаден, Вагенбаден. Вагенбаден. Водата ли ще влязат? А не, по водата ще се движат. Релсите са отдолу явно. А, не, плуват си. God damn it. Okay. Baden Island. Autumn 2005. Нова локация. Трамвай, водно колело. Lock on. Много яко. Та женица няма рампа за нея. Сега сме били и на първата, и на последната гара. Спирка.
Ще трябва поседнете. Не съм иска да отида на по-далечната пейка, защото защо не? С този цвят панталони изглежда се едно с голи крака. I'm sorry, Miss Walker, but chasing you around that bridge was more exhausting than I thought. That's okay. I can wait. Ah, nonsense. I know how eager you are to find out about Dana. So you go first. I'll meet you at section 08. I'll come meet you there. Ама какво правим тук? Can't you just tell me what we're doing here? I know it must seem cruel, speaking in riddles and keeping up all this mystery like a bloody fortune teller. But I promise, you must see for yourself. Какво, някаква гробница масова ли има? Okay then. And don't forget, miss, section 08. Find it. And I'll meet you Мавзолей? there. Какво е? Какво е? Oof. Cold as hell here. Добро утро. Не хранете лебедите. А това е картата, не ми трябва. Айде, Кейт, бързаме. Казва, че How do I get myself into these situations? These ruins, they look like they're from the Middle Ages or something. Да бе, сигурно не че къща. Просто бомбардирано. Някакво училище или нещо такова. There's something sinister about all this. Have no fear, Kate Walker. The sun's setting, and you're all alone in an isolated and derelict place. Statistically speaking, it is highly improbable that you'll meet anybody, good or bad. Thank you, Oscar, but please do me a favor. Stop trying to reassure me, would you? As you wish, Kate Walker. Добре, иска да мине от тук. Зачудих се какъв е проблема. Да, гробищата са, естествено. Не ме изненадва. Оп! Исках да прочета какво пише, ама няма стане. Предположих, че ще е някакво масов гроб или нещо такова, ама... Нещо доста по-културно ще. This place gives me the creeps. Стига бе, голям човек. Looks like... Личиш, че не е губила никой. Oh, jeez. Добро утро. Гробница. Не думай. Как се плаши се едно, кой знае какво. Някакъв надгробен камък до нея. Лол. Жено, на колко си? What is it, Kate Walker? This place, it's a cemetery, Oscar. I think Dana's a cemetery. Oh my god. Да. Добре. Не разбирам драмата. Impossible to read. Айде. Section D. Много красиво са се справили, харесва ми всичко. The inscription has faded away. Ма защо е в паника тази жена, бе? Какъв е проблема? Това G ли или 6? G. Това туалетна ли е? Барака. The undertakers must store their tools in it. It needs a key.
Не думай. Doesn't look that strong, though. It needs a key. Добре, добре. It doesn't look that strong, though. Section G. A dead end. I'll have to go back. Не е много спокойно. Не се притеснявай. Да, Section 8 ни е целта. Аз заради това исках да разбера дали това е 6 или е... Къде отиваш, бе? Къде ще мине? Немай къде си. It's not here. I need directions. Ми се дразниш, бе. Леле, каква си нагла. Impossible to get through here. Better find another way. Illegible. Seems so old. The undertakers must have forgotten it. Не мога ли го взема? Айде, бе. Undertakers must have forgotten it. Веч. The inscription has faded away. Ма защо в така паника, бе? Голяма работа. Малко трупове. Impossible to read. Чакай, стой! Майко. Section F. It's not here. I need directions. И каква е такава лензаща се направо? Must be really in the game. Yeah, I'm quite happy with the game, I am. I recognize some of the names here. Pretty interesting. But I should get back to what I was doing. Section P. What the fuck? Как дойдох на секция П, по дяволите? Къде трябва да е 8? Illegible. От тук скачихме първоначално, мисля, така че... Много красиво. Q. Намерих. Не, окей. Това на дъщеря или ще е на Ана? Или на сина й? Дъщеря е Ана. Предположих. Изи. За въпросът друго дете ли е имало, близнаци ли е родила, какво е станало? Била е болна и е родила дете в болно състояние. Her coughing fits, the pregnancy and all the stress about Leon being on the run out there in Baltayar. It was just too much for her to bear. The doctors had to put her to sleep before her delivery. There were complications, and when she woke up, her parents told her the terrible news. They had already buried the baby. Няма труп тука. Не е умрял. Дали са го на някого.
became sterile because of the complications during childbirth. Умрял е без да разбере, че е имала She деца. remained at the sanatorium a few months more. She was devastated, poor darling. That's how she survived the pogroms. Yes, but that didn't mean she was safe. How come the Brown Shadow didn't go after Dana? They controlled Ostertal back then, right? Oh, they would have eventually, believe me. Почна се съмва. Чак ме е срам. So what happened afterwards? Dana lost everything. Her parents, her baby, Leon. След малко алармата ми ще I think she звънне. would have just given up if I hadn't been there that day. But I had to go to London. Back then, I used to get invited every year or so to all kinds of artistic events. I could then make out my report to the British Secret Service without arousing the Brown Shadow's suspicion. So I took Dana with me to save her from them. И Лондон. Външно министерство. Пролетта на 1944. О, тук скочихме тежко. 6 години. Dana stayed in London for about 6 years. I found her a flat and a position with my real employer, the Foreign Office. She had no family. По енигмата ли е работила? Anyway, she had no life. She spent every minute she had in the office fighting in her own way against those who took everything from her. She went from one promotion to another, and soon she was among those in charge of coordinating all the resistance fighter groups pertaining to the different occupied countries of Europe. Миличка, искаш да се протягаш през мене или искаш да ме използваш за облегало? All right, Dana. Focus. The Admiralty needs us to spot the enemy units on the map according to the reports they provided. Скаутите са потвърдили две танкови дивизии в Белгия. Или Havre. Още един. Белгия. Един танк. Втори танк. Le Havre. Танк. SAM. 2 SAM към Dover. Обаче виждам един как да сложа два. Чербург към танк от Чербург към Брест. Не съм сигурна, че това, което правя, това, което искат от мен да правя. Това съм батери до Каен. Имам ли още една локация до Довър? Не, само едно. Submarine North Sea. Оп. Котото ми се събуди. Официално вече. Чао, Бърси.
Two of the three submarines positioned near in the Celtic Sea have left Cherbourg. Или това да е submarine, а това да е... Те друго да се спомена си то Шербург. Чакай, че ти се оплето. Да, точно така. Само е. А Tank Division. Тук няма как да е това обаче. Чакай сега. 100% е танк това, но тук трябва да имам два. Келтско море. Submarine to meet one positioned near Brest in North Atlantic Ocean. North Atlantic имаме два субмарина. Единият е до Брест, а другият е... Така, да видим какво... Така ще ги сравна пак. Two tank divisions are still positioned in Belgium. Значи трябва да имам два танка в Белгия. Няма много места, тук имам само две активности. Сложила съм двата танка там. Това е лесното. Another tank division left for Le Havre. Значи то може да е и в Кале, може и да е тук просто. Може и да е за Le Havre, защото вече е стигнало. Сложила съм го на Le Havre, защото това споменава. Special Agent BJ be on mission in investigating enemy units movement and SAM batteries position. French Western Coast. Тук някъде. Two SAM spotted toward Dover. French Western Coast. Опа. Towards Dover. То запад е тука. Къде да е? Tank Division leaving Cherbourg to reach some battery near Brest. Значи има some battery Tank Division около Брест. Damn. Tank Division is leaving Cherbourg to reach the same battery near Brest. The SAM battery near Caen is still active. А това какво е? Защо имам две сега?
И до Довър нямам 2 активности. Това не е близко. Връщам си ум. I should check the reports. I think I've made mistakes on the map. А, не думай! Submarine in the North Sea, сложила съм. Two of the 3 submarines positioned in the Celtic Sea have left for Cherbourg. Looks like I've pinned too many units on the map. I should read the reports again. Как да го разчиста това? Добре, ще разчита I картата. should check the reports. Тия, между другото, неща винаги ги мраза. Тип, имаш 5 души с 5 къщи, 5 любими храненета и ти дават по информация едно по някакви различни неща. Съседа на едно не харесва ягоди, пък той от червената къща обича портокали. И ти си някакво такова, what? Добре. Two tank divisions are still positioned in Belgium. Another left for Le Havre. Така, това е 100% така, лесно. И това за към Le Havre, сходи разбери къде е. Това за момент ще го остава неотбелязано. USAM battery towards Dover. В French Western Coast. Имам 3 активности. Никаква идея си нямам тия къде да ги сложа. Tank Division leaving Cherbourg to reach SAM battery near Best. SAM battery near Caen. Стефич, obviously, танка не може да е във водата. A submarine is still positioned in the North Sea. North Sea имам една позиция. Слагам submarine тук. Two of the 3 submarines positioned in the Celtic Sea have left for Cherbourg. Добре де. Аха, една е останала. А 2 са някъде по пътя към Шербург. Добре, значи трябва да внимавам за тия неща. Near Brest, North Atlantic Ocean. Supposedly. Не виждам какво друго бих могла да дам по този маршрут. Нямам друга позиция. А може и тук да е. Или тук, или тук. Би трябвало да няма значение. Това е по-близко до Брест. Добре, мисля, че този документ ми е готов от Royal Navy-то. Some battery near Caen is active.
Имам едно поставено. Ма дали е това или е това, би трябвало да... Не знам. A tank division is leaving Sherpur to reach the sun battery near Brest. Tank division би трябвало да е тук. От тук цъка насам. Two sun batteries have been spotted towards Dover. Towards предполагам, че ще са така, да сочат към Довър. Ох. Two tank divisions have been purged. Another tank division left for Le Havre. Le Havre. Може би тук има танк. Да, мисля, че това няма да го направя. I should check the reports. Това не ми върши работа. А тук има място още един submarine. I should check the reports. Не. Така. Идеалният момент да си дам почивка и да си отлежа малко мозъчните клетки е този пъзъл. За съжаление няма да мога да го направя в момента, защото I just cannot think. Sorry. Така че с това приключваме тази част от играта. Ще се върнем към нея в следващия стрим, който мисля да направя понеделник вечерта, за да е ASAP завършен. Мисля, че още един стрим, ако издържа, ще опаткаме играта. Не сме толкова далеч, според мен, от развитието на историята. Това е първата част от Syberia The World Before. Аз съм супер доволна. Надявам се, че и вие сте останали доволни. И да, благодаря ви, че дойдохте днес, вчера по-точно на Twitch TV Шинона и че ще дойдете да гледате и следващата част.